Маклелан, Алената Кампания. Част две от Барутният Мак, на единствената и незаменима Мишел. Моя приятелка, сътрудничка и любима. Глава първа Адамат стоеше застинал в градината пред лятната си къща и се взираше през прозореца в хората, събрани в трапезарията му. Домът беше двуетажен, с три спални, разположен в уединение сред гората в края на черен път. Беше на 20 минути пеша от града. Почти нямаше вероятност някой да чуе изстрелите или писъците. Четирима от хората на лорд Ветас се бяха разположили в трапезарията му, черпеха се и безгрижно играеха на карти. Двама от тях се отличаваха с мускулатурата на товарни коне. Третият бе среден на ръст, с тежко надвиснало над кола на шкембе и гъста черна брада. Последният беше единственият, когато Адамат познаваше имаше главато лице, разположено върху почти нелепо дребна глава. Прозвището му беше Роели Сугера, най-дребният сред адопещенските боксьори на съдържателя. Нуждата го беше приучила на бързи маневри, а лазрителите не го обичаха особено и по тази причина той рядко излизаше на ринга. Адамат нямаше представа какво търси той тук, знаеше обаче, че се бои за безопасността на децата си, особено за дъщерите си, в компанията на подобни отрепки. Сержант, прошепна Адамат. Живият плед прошумоля и инспекторът мер на лицето на сержант Олдрич. Той имаше ясно изразена челюст, а лунната светлина издаваше издотината в бузата му от дъвкания тютюн. Хората ми са заели позиции. Отзова се Олдрич. Всички ли са в трапезарията? Адамат потвърди. Той бе наблюдавал дома си в продължение на три дни. Три дни, през които трябваше да гледа как тези мъже крещят на децата му и пушат пури в къщата му, като тръскат пепел и разливат бира върху най-хубавата покривка на фая. Вече познаваше навиците им. Знаеше, че брадатият дебелак прекарва по-голямата част от деня на горния етаж, където държеше децата по токо. Знаеше, че двамата огромни бабаити съпровождат децата до външната туалетна, докато Лисугера стои на пост. Знаеше, че четиримата няма да оставят децата сами преди здрач, когато започваше задължителната им игра на карти. И също така знаеше, че за цялото това време нито веднъж не е зърнал съпругата или най-големия си син. Сержант Олдрич постави зареден пистолет в ръката му. Сигурен ли сте, че искате да участвате лично? Хората ми са добри. Те ще изведат децата непокътнати. Сигурен съм, отвърна Адамат. Те са моето семейство. Моя отговорност. Не се колебайте да дръпнете с пусъка, ако ги видите да се отправят към стълбите, рече сержантът. Не бива да им позволяваме да вземат заложници. Адамат искаше да изтъкне, че децата му вече са заложници, но замълча и вместо това приглади ризата си с ръка. Вечерта беше облачна. Нищо нямаше да издаде присъствието им. Той напусна храстите и внезапно в мислите му изникна нощта, в която бе призован да се яви в небесния дворец. Нощта, в която бе започнало всичко, превратът, сетне предателят, сетне лорд Ветас. Инспекторът безмълвно прокле фелдмаршал Тамас, задето бе замесил него и семейството му в това. Войниците на сержант Олдрич се запрокрадваха по черния път заедно с Адамат, насочили се към входа на къщата. Инспекторът знаеше, че зад сградата има още осмина. Общо 16 войници. Те разполагаха с численото превъзходство. Разполагаха и с елемента на изненадата. Но главорезите на лорд Ветас разполагаха с децата на Адамат. Край входа инспекторът спря. Адранските войници, чието тъмно-сини униформи почти изцяло се сливаха с мрака, заеха позиции под прозорците на трапезарията и повдигнаха мускети. Адамът погледна към вратата. Фая бе избрала тази къща, вместо някоя по-близо до града, отчасти заради портата. Тя представляваше масивна дъбова врата с железни панти. Фая бе решила, че зад подобна двер семейството й би било в по-голяма безопасност. Адамат така и не бе намерил сили да й каже, че рамката на вратата гъмжи от дървояди. Всъщност, той от самото начало възнамеряваше да я смени. Инспекторът отстъпи назад и стовари бутуша си точно до дръжката. Прогнилото дърво се струши под удара. Адамат влетя в коридора и повдигна пистолета си, докато завиваше зад ъгъла. И четиримата главорези се задействаха. Единият от огромните бабаити тичеше към вратата на стълбището. Адамат задържа пистолета си стабилно и дръпна с Онзи рухна. «Не мърдайте!» – каза инспекторът. «Обкръжени сте!» Оставащите трима се втренчиха в него, застинали на място. Той видя как погледите им се насочиха към изпразнения му пистолет, а сетне и тримата се хвърлиха към него. Последвалият мускетен залп пръсна прозорците и засипа пода с стъклени отломки, напомнящи креш. Оставащите отрепки бяха покосени, с изключение на рояли сугира. Той се запрепъва към Адамат и извадил нож. Кръв напояваше ръкава на едната му ръка. Адамат превъртя оръжието в ръката си и стовари дръжката върху главата на Роя. И просто така всичко свърши. В трапезарията влетяха войници. Адамат ги избута в страни и се втурна нагоре по стълбите. Най-напред провери детските стаи. Всички бяха празни. Оставаше единствено спалнята. Инспекторът отвори вратата с такъв замах, че едва не я изкърти от пантите. Децата се бяха струпали в тясното пространство между стената и леглото. По-големите прегръщаха по-малките, закриляйки ги, доколкото можеха, в прегръдките си. Седем ужасени личица се взираха в Адамат. Единият от близнаците плачеше, несъмнено оплашен от мускетния покот. По пълничките му бузи се стичаха сълзи. Другият надничаше плахо от скривалището си изпод леглото. Адамат въздъхна от облегчение и се отпусна на колене. Бяха живи. Неговите деца бяха живи. Почувстване канени сълзи, щом около него се скупчиха дребни тела. Ръчички се протягаха и докосваха лицето му. Адамат разпери широко ръце, награбвайки колкото можеше повече от тях и ги придърпа по-близо. Той избърса сълзите от бузите си. Не беше подобаващо да плаче пред децата си. Пое дълбоко дъх, за да се успокои и каза «Тук съм! Вече сте в безопасност!» Хората на Фелдмаршал тама са с мен. Последва още един тур щастливи хлипове и прегръдки, преди Адамат да успее да въдвори ред. Къде са майка ви и Йосип? Фейниш, най-голямата му дъщеря, помогна за смълчаването на останалите. Преди няколко седмици онези отведоха Астрид, каза тя. Треперещите й пръсти подръпваха дългата й черна плитка. Едва миналата седмица отведоха мама и Йосип. Астрите в безопасност, каза Адамат, не се притеснявайте. Казаха ли къде отвеждат мама и Йосип? Фейниш поклати глава. Сърцето на Адамат се сви, но той не позволи това да проличи по лицето му. Нараниха ли ви? Който и да е от вас, притесняваше се най-вече за Фейниш. Тя беше на 14, на практика вече жена. Раменете й бяха голи под тънката нощна риза. Адамат затърси следи от синини и благодари, че не откри нищо. Не, татко, каза Фейниш. Чух ги да си говорят. Искаха, но... Но какво? Един мъж дойде, когато отведоха мама и Йосип. Не можах да чуя името му, но беше облечен като джентълмен и говореше много овладяно. Той ги предупреди, че ако ни докоснат, преди да им е дал разрешение, ще тя замълча лицето й пребледня. Адамат я помилва по бузата. Държала си се много храбро, я той. Вътрешно обаче кипеше от гняв. Нямаше съмнение, че Ветас би дал пълна свобода на отрепките си, без да се замисля, щом Адамат престанеше да му бъде от полза. Ще намеря мама и Йосип, обеща Адамат, отново потупа дъщеря си по бузата и се изправи. Един от близнаците го сграбчи за ръката. Остани, с умолителен глас рече хлапето. Инспекторът обърса сълзите му. Ей, сега се връщам. Стой с фейниш. Смъка Адамат се отдели от тях. Предстоеше му да спаси още едно от децата и съпругата си, още битки за печелене, преди всички да бъдат заедно и в безопасност. Откри сержант Олдрич в коридора, почтително изчакващ скепе в ръце. Отвели са Фая и най-големия ми син другаде, съобщия дамат. Останалите са в безопасност. Някой от онези скотове останал ли е жив? Олдрич отговори тихо, за да не бъде чут от децата. Един от тях е отнесъл куршум право в окото, а друг в сърцето. Отличен залп. Той се почеса потила. Не беше възрастен, ала косата му бе започнала да сребрее около слепоочията. Страните му бяха все още зачервени от изблика на насилие. Гласът му обаче оставаше сдържан. Прекалено добър, рече Адамат. Трябваше ми поне един жив. Има оцелял, каза Олдрич. В кухнята Адамат завари роя ли сугера да седи с завързани зад гърба ръце. Кървеше от огнестрелни рани в рамото и бедрото. Адамат взе един бастун от поставката за чедъри до входната врата. Този нямаше да се даде лесно. Ти си късметлия, Роя, каза той и посочи с върха на бастуна си към раните. Може и да прескочиш трапа, ако раните ти бъдат превързани на време. Познаваме ли се? И сумтя боксьорът. Върху мръсната мулене на Риза пръснаха капчици кръв. Ти не ме познаваш, но аз знам кой си. Гледал съм те на ринга. Къде е Ветас? Руи разкърши врат, спукот и предизвикателно изгледа инспектора. Ветас. Не познавам такъв. Адамат помисли, че е усетил припознаване под преструвката. Той опря върха на бастуна си върху рамото на Руя, точно до раната от куршума. Твоят работодател. Я е да ми ядеш. Адамат увеличи натиска. Той почувства, че куршумът не е напуснал раната, а е заседнал до коста. Руя се сгърчи. Поне трябваше да му се признае, че не издаде нито звук. Нямаше как, за да напредне в юмручния бой. Човек се научава да владее болката. Къде е Ветас? Роя не отговори. Адамат пристъпи по-близо до него. Не ми казвай, че не искаш да доживееш до следващия изгрев. Той е в състояние да ме подреди много по-зле от теб, отвърна Роя. Пак и аз не знам нищо. Инспекторът се отдръпна и му обърна гръб чу как Олдрич заема мястото му, а сетне и тежкия звук от сблъсък между приклад и корема на роя. Адамат остави по боя да продължи още малко, преди отново да се обърне и да даде знак на сержанта да спре. Лицето на Роя изглеждаше сякаш току-що е минал през няколко рунда с усмит. Боксьорът се приведе, плюейки кръв. Къде е Фая? Говори, мълчаливо се примоли Адамат. За твое, нейно и мое добро. Кажи ми къде е. И момчето, Йосип. Къде е той? Роя се изхрачи на пода. Ти си онзи, нали? Бащата на тези дришлювци. Той не дочака отговора на Адамат. Възнамерявахме да се изредим на всички. Като започнем от най-малките. Само че Ветас не позволи. Жена ти обаче. Роя е облиза окървавените си устни. Тя с готовност ни се отдаде. Смяташе, че така ще ни предразположи към дечурлигата. Олдрич пристъпи напред и стовари приклада на мускета си върху лицето му. Роя залитна в страни и простена задавено. Адамат се тресеше от гняв. Не е и Фая. Не е и красивата му жена, негова приятелка и спътница, негова довереница и майка на децата му. Той повдигна ръка, когато Олдрич понечи да нанесе пореден удар. Не си правете труда, каза инспекторът. Този си изкарва хляба с побойща. Донесете ми фенер. Адамат сграбчи роя за тила, повдигна го от стола и го изблъска през задната врата, където боксьорът рухна сред розовите храсти. Адамът го изправи на крака, като не пропусна да използва раненото му рамо и го забута със себе си. Към нужника. Задръжте децата вътре. Обърна се инспекторът към Олдрич и доведете неколцина от хората си. Дворната туалетна бе достатъчно широка, за да обслужва две лица едновременно, нещо напълно разбираемо за домакинство с девет деца. Адамат предостави пленника на двама от войниците, за да отвори вратата. Подир това, взе фенера от Олдрич и насочи светлината му към вътрешността на помещението, за да може Лисугера сугера да го огледа добре. Адамат взе дъската, покриваща дупката и я захвърли на земята. Миризмата беше отвратителна. Дори след залез стените гъмжаха от мухи. Самият аз изкопах тази дупка, каза Адамат. Дълбока е 3 метра. Трябваше да изкопая нова още преди години. В последно време близките ми доста я използваха. Прекараха тук цяло лято. Той доближи Фенера до ямата и помири се пресилено. Да, почти е пълна. Къде е Ветас? Къде са отвели Фая? Роя го изгледа злобно. Върви да се проданиш. Няма да ходим далече за това, отвърна Адамат. Той сграбчи Роя за яката на ризата и го блъсна в нужника. Помещението едва ги побираше. Роя започна да се мята, но гневът на инспектора подхранваше силата му. Той изрита буксора през коленете и зарови главата му в дупката. Кажи ми къде е Ветас, просъска Адамат. Никакъв отговор. Кажи ми, не. Гласът на Роя изкънтя в съндъчето, което оформяше седалката на нужника. Адамат усили натиска си върху тила му. Само сантиметри деляха лицето на Роя от най-горния слой. Адамат потисна собственото си отвращение. Това беше жестоко. Беше нечовешко. Но такова беше и вземането на жената и децата на някого за заложници. Челото на Роя започваше да потъва в изпражненията и той изхлипа. Питам те за последен път. Къде е Ветас? Не зная. Той не ми каза нищо. Просто ми плати да държа децата тук. Как ти плати? Адамат почувства как Роя се дави в опит да повърне. Тялото на боксьора се разтресе. В банкноти, каза накрая. Ти си един от боксьорите на съдържателя, каза инспекторът. Той знае ли за това? Ветас каза, че сме били препоръчени. Никой не ни наема без разрешението на Съдържателя. Адамат стисна зъби. Съдържателя. Лидерът на Адранския подземен свят и един от членовете на съвета на Тамас. Той беше един от най-влиятелните хора в Адро. Ако той знаеше за Лорд Ветас, това можеше да означава, че още от самото начало е бил предател. Какво друго знаеш? Надали има и 20 думи да съм разменил с него, каза Роя. Думите му излизаха на пресекулки, докато говореше през сълзи. Не знае нищо друго. Адамат го удари по тила. Той се свлече, но не изгуби съзнание. Инспекторът го повдигна за колана и навря лицето му в нечистотиите. Повдигна го отново и тласна. Роя започна да се мята, краката му ритаха яростно, докато се опитваше да вдиша през пикнята и лайната. Адамат хвана боксьора за глезените и го натика още по-дълбоко в дупката. После се обърна и се отдалечи от нужника. Мислите му не можеха да си пробият път през пелената на яроста му. Щеше да унищожи лорд Ветас, задето бе принудил съпругата и децата му да преживеят това. Олдрич и войниците му стояха наблизо и наблюдаваха как Роя се дави в мръсотия. На светлината на фенера един от тях изглеждаше сякаш ще повърне, Друг кимаше одобрително. Нощта беше отихнала и Адамат можеше да чуе неотклонното свирукане на штурци в гората. Няма ли да му зададете още въпроси? Попита Олдрич. Той сам каза, че не знае нищо повече. Адамат почувства как стомахът му се преобръща и се извърна да погледне към все още мятащите се във въздуха крака. Представата как боксьорът се опитва да насили Фая почти го разколеба но после каза на Олдрич, извадете го, преди да се е задушил. После го пратете в най-дълбоката въглишна мина в планината. Адамат се зарече да подреди Ветас много по-сериозно, щом го пипнеше. Глава 2. Фелдмаршал Тамас стоеше над южната порта на Бутфил и оглеждаше кезианската армия. Тази стена обграждаше най-южната част на Адро. Ако фелдмаршалът хвърляше камъче пред себе си, то щеше да падне върху кезианска територия. И може би щеше да продължи да се търкаля по наклонения северен път, докато не достигнеше позициите на армията им. Портите на Васал, 250 метрови скали, се издигаха от двете му страни. Те бяха раздвоени от водата, стичала се хиляди години от Адморието през Суркови проход и подхранваща обработваемите земи в северната част на Кес. Кезианската армия бе изоставила димящите руини на Южната планина само преди около 3 седмици. Официалните доклади преценяваха, че армията, обсаждала Рамензит, е наброявала приблизително 200 000 бойци. Обозът и останалите поддържащи сили повишаваха числеността до четвърт милион. Разознавачите на Фелдмаршала го бяха информирали, че по-настоящем общата численост е повече от милион. Частица от Тамас се ужасяваше от подобен брой. За последно светът бе съзирал подобна армия по времето на войните от помрачаването преди 14 столетия. А ето, че сега подобно множество бе изникнало на неговия прак и се канеше да завладее отечеството му. Тамас разпознаваше новобранците по ужасената им реакция, щом зърнаха Кезианската армия за първи път. Можеше да подуши страха на собствените си хора. Отвращението това тук не беше ремензит, за чиято отбрана бяха достатъчни няколко роти. Бутфил беше търговски град с население от стотици хиляди души. Стените бяха занемарени, портите прекалено многобройни и твърде широки. Тамас не позволяваше на собствения си страх да проличава. Не се осмеляваше. Той потискаше тактическите си притеснения, ужаса, че собственият му син лежи в кома в столицата, болката която все още прогаряше крака му, напукна целителната намеса на един бог. Върху лицето му личеше единствено презрение към дързостта на кезианските военачалници. Нечи уверени крачки отекнаха по каменното стълбище зад гърба му. Край него застана генерал Хиланска, главнокомандващ на местната артилерия и втора бригада. Хиланска беше изключително едър мъж на около 40, овдовял преди десетилетие и ветеран от горландските кампании. Преди 30 години Гюле бе отнесло лявата му ръка под рамото, във време, когато нямал дори офицерски чин. Ала липсващата ръка и излишното тегло не се отразяваха на представенето му на бойното поле и дори само заради този факт той печелеше уважението на Тамас. Да не говорим, че неговите артилеристи можеха да отнесат главата на препускащ кавалерист от 800 метра разстояние. Сред генералите от штаба на Тамас повечето от които бяха подбрани заради умението, а не характера, Хиланска беше най-близкото подобие на приятел за фелдмаршала. От седмици ги гледам как се събират и пак не спират да ме впечатляват, каза едноръкият. С числеността си, попита баротният мак. Хиланска се приведе над стената и плю. С дисциплината си. Той откачи далеко гледа от колана си и с отработено движение го разгърна и го доближи до окото си докъдето поглед стига, редици и редици снежно-бели палатки. Като някаква композиция. Разполагането на половин милион палатки не прави една войска дисциплинирана, рече Тамас. И преди съм си имал работа с кезиански военачалници. В Гурла. Те поддържат реда чрез страх. Лагерите действително изглеждат спретнато, но когато се стигне до сблъсък, тяхната решителност не е искрена. На третия залп редиците им се разкъсват. Докато с моите хора не е така, мислено добави той. Адранските бригади. Да се надяваме, че сте прав, каза Хиланска. Тамас наблюдаваше как вражеските часови обхождат на около километър от тях. Те попадаха в обхвата на уръдията, но не си заслужаваха загубата на муниции. Същинската войска бе разположила лагера си почти на 3 километра разстояние. Кезианските офицери се бояха от барутните му магове много повече, отколкото от уредията на Хиланска. Тамас стисна каменния парапет и разтвори третото си око. Подир моментното замайване, той погледна отвъд. Светът бе обгърнат в пастелни отблясъци. В далечината личаха светлини, проблясващи като огньовете на вражески патрули през нощта. Това беше сиянието на кезианските привилегировани и пазители. Тамас затвори третото си око и разтърка слепоочията си. Все още ли мислите за това? Попита Хиланска. Какво? Да нападнем! Да нападнем! с насмешка повтори Баротният мак. Трябва да съм луд, за да нападна противник, който ни превъзхожда десетократно по брой. Придобили сте особено изражение, Тамас, рече Хиланска. Като куче, опъващо веригата си от нетърпение, Познавам ви достатъчно дълго. Не сте си правили труда да скривате, че възнамерявате да нападнете Кес при първа възможност. Тамас отново погледна към вражеските позиции. Кезианските войски се намираха прекалено далече. Едно изненадващо нападение би било почти невъзможно. Теренът не благоприятстваше нощно нападение. Ако можех да изпратя 7 и 9 бригада изненадващо, бих нанесъл удар право в сърцевината на силите им и да се върна в града, преди да са осъзнали какво се случва, тихо каза Тамас. Пулсът му се ускори при тази мисъл. Врагът не беше за подценяване. Освен численото превъзходство, кезианците все още разполагаха с няколко привилегировани, останали им след сблъсъка при рамензит. Ала в същото време фелдмаршалът знаеше на какво са способни най-добрите му бригади познаваше кезианските стратегии и съответно техните слабости. Кезианските войници бяха събрани от обилното им селско население. Офицерите им бяха благородници, закупили чиновете си. Докато Тамас разполагаше с патриоти, бойци от стомана и желязо. Неколцина от хората проведоха малко разузнаване, каза Хиланска. Така ли? Тамас потисна раздразнението от прекъснатите му мисли. Знаете ли за катакомбите в Будфил? Тамас изсумтя утвърдително. Катакомбите се простираха под западната колона, едната от планините, формиращи портите на Васал. Те представляваха смесица от естествени и изкуствени, създадени от хората пещери, използвани като последен дом за градските мъртъвци. На войниците е забранено да ги посещават, каза Тамас, като не успя да скрие укора в гласа си. Аз ще се погрижа за това. Но си помислих, че може би ще искате да чуете какво са открили, преди да ги бичуваме. Освен ако не са открили кезианска шпионска мрежа, се съмнявам, че има значение. Нещо по-добро, рече Хиланска. Открили са начин да отведете бойците си в Кес. Сърцето на Тамас трепна. Водете! Глава трета. Таниел се взираше в тавана, намиращ се само на лакът над лицето му. Като отброяваше полюшванията на хамака от конопено въже и слушаше горландските флейти, чиято тиха музика изпълваше помещението. Мразеше тази музика. Тя не спираше да отеква в ушите му, прекалено тиха, за да разкрие всичките си подробности, но в същото време достатъчно силна, че да го накара да заскърца с зъби. Изгуби бройката на полюшванията някъде около десетото и издиша. Измежду устните му се изплъзна топъл дим който се задипли под ронещия се хоросан на тавана. Част от дима отбегна тавана на нишата му и се закъдри към средата на свърталището за пушене на мала. Имаше около дозина подобни ниши. В момента две от тях бяха заети. По време на двуседмичния си престой Таниел нито веднъж не бе забелязал техните обитатели да се надигат, за да се нахранят или облегчат. Единствените им раздвижвания бяха свързани с употребата на издължените лули и сигнализирането на собственика да донесе нова доза. Таниел се приведе в страни и заопипва, за да допълни собствената си лула. Върху масичката край хамака му почиваха чиния с няколко тъмни къса мала, празна кисия и пиштов. Таниел не можеше да си спомни откъде се е взел пиштовът. Той смачка мазните къщета мала и напъха образувалата се топчица в чашката на лулата си. Наркотикът пламна веднага и таниял дръпна силно. Иска още. Собственикът на свърталището се присламчи до хамака му. Беше горланец, със смугла кожа, макар не колкото на деливанец, по-светла под очите и на дланите. Беше висок, подобно на повечето горланци, но мършев и прегърбен от годините привеждане към нишите, за да ги почисти или да запали лолата на някой пристрастен. Казваше се Кин. Таниел се пресегна към кисията си, заопипва с пръсти вътре и си спомни, че е празна. «Нямам пари», – отвърна той. Дори собственият му слух можеше да различи хрипкавото звучене на гласа му. Колко ли време бе прекарал тук? Две седмици, реши Таниел, след като напъна съзнанието си. Но по-важното беше как се бе озовал тук. Не тук, в свърталището за пушене на мала, а в Адопещ. Спомни си сблъсъка на върха на Крезимировия дворец, където Капоел унищожи кезианските привилегировани. Помняше и как дръпва спусъка на пушката си и проследява как куршумът пронизва окото на бог Крезимир. Всичко след това беше мрак до момента, в който се беше събудил. Облян в пот, възседнат от Капоел, чието ръце бяха покрити с прясна кръв. Спомняше си телата в коридора на хотела бащините му войници с непознат герб върху униформите си. Таниел беше напуснал хотела и бе дошъл тук, дирейки забрава. Естествено, щом все още си спомняше всичко това, малата не си вършеше работата. Военна куртка, каза Кин и допря показалец до ревера му. Копчетата. Таниел сведе поглед към дрехата си. Беше в тъмно синьото на дранската армия, с сребърни копчета и ширити беше я взел от хотела. Не беше неговата, беше му твърде голяма. За ревера и беше прикачена значката на Баротен мак, представляваща сребърно буре барут. Може би все пак беше неговата. Беше ли отслабнал? Преди два дена куртката беше чиста. Толкова Таниел си спомняше. А сега бе зацапана с лига, къщета храна и петънца обгорено. Кога беше ял, да му се не види. Таниел изтегли ножа си, взе едно от копчетата в пръстите си и се спря, защото дъщерята на Кин влезе в помещението. Беше облечена в захабена бяла рокля, чиста въпреки околната мръсотия. Тя изглеждаше няколко години по-възрастна от Таниел, ала въпреки това и зад полите и не надничаха детски личица. «Харесва ли ти дъщеря ми?» – попита Кин. «Тя ще танцува за теб. Две копчета». Той повдигна два пръста, за да подчертае думите си. Много по-красива от онази фатрастанска вещица. Съпругата на Кин, която седеше въгъла и свиреше, отдели горландската флейта от устните си, за да размени няколко думи с Кин. След кратката размяна на реплики, протекла на горлански, собственикът отново се обърна към Таниел. «Две копчета», повтори той. Таниел отряза едно копче и го пусна в ръката на Кин щяла да му потанцува. Интересно дали Ким ки владееше адранския език достатъчно добре, за да си служи с ефемизми или предложението да действително се ограничаваше само до танц. Може би по-късно. Таниел се отпусна обратно в хамака, стиснал новополучената буца мала, голяма колкото детски умрук. А Капоел не е вещица. Тя е. Той замълча, дирейки описание, което би било разбираемо за горланец. Ала малата бе направила мислите му неповратливи. Добре де, отстъпи Таниел. Вещице, той натъпка лулата си догоре. Дъщерята на Кин го наблюдаваше. Таниел отвърна на открития и поглед с притворени очи. Някои биха я сметнали за красива. За него беше прекалено висока и прекалено клющава, като повечето горланки. Тя продължи да стои там опряла леген с дрехи на бедрото си, докато баща и е не я прогони. Кога за последно Таниел беше лягал с жена? Жена! Той се засмя и изпусна дим през носа си. Смехът премина в кашлица, която му спечели бегал поглед от страна на Кин. Не, не просто с жена, а с жената. Влора! Колко време беше минало? Две години и половина. Три! Таниел се приповдигна и започна да опипва джобовете си в търсене на барутен заряд. Къде ли беше Влора сега? най вероятно беше все още с Тамас и останалите от барутната кабала. Тамас несъмнено щеше да иска Таниел на фронтовата линия. Какво пък да върви по дяволите? Като иска да дойде и да го потърси в Адопещ. Само дето и през ум нямаше да му мине да тръгне да дири и свърталищата за пушене на мала. В джобовете му нямаше и прашинка Барут. Капоел се беше погрижила за това. Таниел не беше помирисвал Барут, откакто тя го беше измъкнала от онази проклета кома. Дори пистолетът му не беше зареден. Можеше да излезе и да си вземе малко. Да намери някоя казарма и да им покаже значката си на Барутен мак. Самата мисъл за надигане от хамака го замая. Капоел слезе по стълбите и влезе в свърталището точно когато Таниел започваше да се унася. Той бе спуснал клепачите си почти изцяло, от устните му се виеше дим. Тя спря и го огледа. Беше ниска, с приятна външност и хубава фигура. Кожата й беше бяла, слонички, а рижевата й коса беше малко по-дълга от сантиметър. Той не я харесваше толкова къса, защото я караше да изглежда като момче. Но пък човек няма как да я сбърка с момче, помисли си Таниел, когато девойката свали дългото си тъмно палто. Под него носеше бяла риза без ръкави, кой знае, откъде задигната и тесни черни панталони. Капоел го докосна по рамото. Таниел не реагира. Нека помисли, че е заспал, или пък, че е опоен от малата, за да я забележи. Още по-добре, тя се пресегна и защипа носа му с едната си ръка а с другата запуши устата му. Таниел се раздвижи рязко и остро си поедях, щом тя се отдръпна. По дяволите, Пола, да не се опитваш да ме убиеш. Тя се усмихна и не за първи път, под влиянието на малата, той се взря в зеленикавите като стъкло очи с неподобаващи мисли. Побърза да ги прогони. Тя беше негова повереничка. Той беше неин закрилник. Или пък беше обратното планината Капоел беше тази, която го бе защитила. Таниел се отпусна обратно в хамака. Какво искаш? Тя повдигна дебел куп хартия с кожена подвързия. Скицник, който да замени изгубения по-рано в планината. При спомена за това го прониза болка. Заедно с онези страници бяха изчезнали 8 години от живота му. Хора, много от които вече не бяха сред живите. Някои от тях негови приятели, други врагове. Загубата на скицника бе почти толкова болезнена, колкото и загубата на оригиналната му пушка Хруш. Почти колкото. Таниел захапа мунштука и дръпна жадно. Потръпна от опарилия гърлото и дробовете му дим, растилащ си из тялото му, притъпявайки спомените. При протягането, за да вземе скицника, той видя, че ръката му трепери и побърза да я дръпне обратно. Капоел присви очи. Тя остави скицника върху корема му, последван от комплект въглени за рисуване. Много по-фини инструменти за скициране от нещата, с които бе разполагал в атраста. Тя посочи към принадлежностите и го изимитира как скицира. Таниел сви дясната си ръка в юмрук. Не искаше тя да види треперенето му. Аз. Не сега, Пола. Тя посочи отново, по-настойчиво. Таниел дръпна от лолата за пореден път и затвори очи почувства как по бузите му се стичат сълзи. Усети как Капоел взима скицника и моливите. Чу как масичката бива преместена. Очакваше да последва укор. Удар. Каквото и да е. Но когато отново отвори очи, видя единствено как босите и крака изчезват нагоре по стълбището. Таниел отново напълни дробовете си с дим и обърса сълзите от лицето си. Очертанията на помещението започнаха да избледняват заедно с спомените му. Всички хора, които беше убил, всички приятели, на чиято гибел бе станал свидетел. Бога, когато бе зърнал със собствените си очи, а сетне бе прострелял с омагиосан куршум. Не искаше да си спомни нищо от това. Само още няколко дни в свърталището и щеше да се оправи. Щеше отново да стане себе си, да се яви пред Тамас и да се върне към онова в което го биваше, да убива кезианци. 400 метра и хиляди тонове скала деляха Тамас от земната повърхност. И то само часове след като бе напуснал стените на Бутфил. Пламъкът на факлата му трептеше в мрака и хвърляше светлини и сенки сред редиците погребални ниши по стените на пещерите. От тавана се спускаха стотици черепи, окачени в страховит знак на почет към покойните. Може би пътят към отвъдното изглеждаше именно по този начин, само че с повече пламъци. Той успя да прогони връхлетялата го в началото клаустрофобия, като си напомни, че тези катакомби се използваха от хиляда години. Не се очакваше срутване в близко бъдеще. Широчината на проходите го изненада. Имаше участъци, които можеха да поберат стотици. През най-тесните проходи спокойно можеше да мине карета и то без да остърже стените. Двамата артилеристи, за които Хиланска бе споменал, вървяха най-отпред. Те носеха собствени факли и оживено разговаряха помежду си, гласовете им мехтяха, докато преминаваха през различните зали. Крайфелд маршала, с подозрителен поглед, вперен в двамата войници отпред и отпусната върху пистолета ръка, крачеше Олем неговият телохранител. Влора и Андрия, двама от най-добрите барутни магове на Тамас, завършваха процесията. Тези пещери, отбеляза Олем, докато прокарваше пръсти по стената, са били разширени с инструменти. Таваните обаче, той посочи нагоре, са непокътнати. За тях се е погрижила водата, каза Тамас. Вероятно преди хиляди години. Фелдмаршалът премести поглед от тавана към пода. Пътят им се спускаше леко надолу, на моменти прекъсван от стълби и сечени в пода и захабен от стъпките на хилядите поклонници, семейства и свещенослужители, минаващи от тук всяка година. Въпреки тези следи на употреба, катакомбите оставаха празни. Жреците бяха преустановили погребенията по време на обсадата, защото се опасяваха от срутвания, предизвикани от артилерийски огън. Като дете, Тама си играеше в подобни пещери, защото баща му, аптекар, обхождаше планините всяка година в на редки растения, гъби и плесен. Често се срещаха същински лабиринти, отвеждащи дълбоко към вътрешността на планините. Други пещери пък свършваха неочаквано, точно когато започнаха да стават интересни. Тунелът, по който вървяха сега, ги изведе в обширна пещера. Светлината на факлите вече не танцуваше по тавана и далечните стени, а изчезваше в мрака отгоре. Те стояха на ръба на езеро, чието води бяха по-тъмни и от безлунна нощ. Гласовете им мехтяха в голямото празно пространство. Тамас спря край двамата артилеристи. Разкъса Фишек Барут с пръстите си и го допря до езика си. Трансът се отзова още с първия вкус, едновременно донесъл замайване и яснота. Тъпата болка в крака изчезна, а светлината на факлите се оказа повече от достатъчна, за да може фелдмаршалът да огледа цялата пещера. Край стените бяха подредени каменни саркофази, натрупани почти произволно един върху друг на около десетина метра във въздуха. И залата отекваше звукът на капки, източникът на подземното езеро. Единственият път до тази пещера бе този, по който току-що бяха дошли. Сър, Обади се единият от артилеристите. Казваше се Людик и в момента държеше факлата си повдигната високо в опит да прецени дълбочината на езерото. Намираме се на хиляди метри под планината, каза Тамас. Но не и по-близо до Кес. Трябва да знаеш, че не обичам да ме водят на непознати места. Петлето на Олемовия пистолет разкъса тишината на пещерата. Влора и Андрия, застанали зад Тамас, бяха приготвили оръжията си. Людик нервно се спогледа с другаря си и преглътна тежко. На пръв поглед изглежда, че тук подземието свършва, каза Людик и посочи с факлата си. Но не е така. Проходите продължават, право към Кес. Откъде знаеш? Попита Тамас. Людик се поколеба, защото очакваше да бъде порицан за следващите си думи. Защото ние продължихме нататък. Сър, покажи ми. Шестимата подминаха два саркофага от другата страна на езерото и се спуснаха под измамно дълбока скала. Миг по-късно Тамас вече се намираше от другата страна. Пещерата се разгръщаше отново и водеше надолу към мрака. Тамас се обърна към телохранителя си. Постарай се да не застрелваш никого, освен ако аз не ти кажа. Олем поглади прилежно оформената си брада, без да откъсва очи от артилеристите. Разбира се, сър. Раката му не се отделяше от дръжката на пистолета. Напоследък Олем не беше от особено доверчивите. Час по-късно Тамас излезе от пещерата и сред светлината на деня, като се изкачи нагоре през храсталаци и сипей. Слънцето бе преодоляло планините, оставяйки долината в сянка. Всичко е чисто, сър, каза Олем, докато му помагаше да стъпи на по-стабилна земя. Тамас провери пистолета си, подир което разсеяно и сипа съдържанието на нов барутен фишек върху езика си. Намираха се в дъното на долина с стръмни стени върху южния склон на планините. Тамас предположи, че са на по-малко от 3 км от Бутфил. Ако преценката му бе правилна, те се намираха в страни от вражеската армия. Това е старо речно корито, сър, каза приближаващата се Влора. Тя внимателно подбираше пътя си сред дребните камъни. Насочва се първо на запад, сетне завива на юг. Дъното на долината не се вижда от хълмовете. Намираме се на няма и километър от Кезианската войска, а нищо не показва, че врагът си е направил труда да проучи тази долина. Сър! Долетя глас от пещерата. Тамас се извъртя рязко. Влора, Олем и Андрия едновременно повдигнаха оръжие към тъмния отвор на пещерата. От мрака изникна адрански войник. Под нашивката на рамото му личеше барутен рок. Една степен го делеше от ефрейторското звание в новосформираната рота на Олем – Железните оси. Тихо, глупако, просъска Олем. Да не искаш цял кез да те чуе, вестоносецът обърса чело и продължи да примигва заради дневната светлина. Простете, Сър, обърна се той към Тамас. Изгубих се в планината. Генерал Хиланска ме изпрати подиреви само минути след като тръгнахте. Изплюй камъчето, човече, нареди Фелдмаршалът. Задъханите вестоносци не бяха добър знак. Те никога не бързаха, освен ако не ставаше дума за нещо изключително важно. Врагът, сър, отвърна войникът. Шпионите ни докладват, че вражеските сили планират масирана атака за в други ден. Генерал Хиланска изисква незабавно да се върнете на стената. Тамас плъзна поглед по стръмната долина край себе си. Според вас колко души бихме могли да доведем тук за два дни? Хиляди, рече Влора. Десет хиляди, додаде Олем. Две бригади, които ще нанесат удара, каза Тамас. А Ботфил ще играе ролята на наковалня. Влора не изглеждаше убедена. Това е прекалено малък чук, сър, в сравнение с вражеските пълчища. В такъв случай ще трябва да ударим бързо и силно. Фелдмаршалът огледа долината още веднъж. Да се връщаме. Нека инженерите започнат да разширяват тунела. И изпратете хора да укрепят тукашните сипаи, така че преходът ни да не предизвиква свличения. Когато кезианците нападнат, ние ще ги премажем върху стената на Бутфил. Глава четвърта Много малко бяха нещата, по-скучни от това да чакаш водата да заври, разсъждаваше Нила, седнала на кухненския пот, загледана в пламъците, обгърнали дъното на огромния казан. В господарските домове по това време обичайно цареше тишина, един от любимите периоди на Нила. Самата тишина и нощната прохлада приглушаваха хаотичната гълчава на слугинския живот, когато господарите си бяха у дома и в къщата цареше оживление. Само няколко месеца я е деляха от този период от живота й. Месеци, които по-настоящем и се струваха години. Сякаш цяла вечност беше изминала от времето на неизменното нощно пране в дома на херцог Елдамис. А ето, че лорд Елдаминс вече не се намираше сред живите, слугите му се бяха разбягали, а самият дом беше опожарен. Всичко, което Нила бе познавала, беше изчезнало. Тук, в градското имение на Лорд Ветъс, намиращо се на странична уличка в сърцевината на Адопещ, думът никога не спеше. Някъде в огромната къща крещеше мъж. Нила не можеше да различи думите, но тонът беше гневен. Вероятно беше Дъфурт, привилегированият. Той беше един от доверените хора на Лорд Ветас и притежаваше невиждано избухлив характер. Имаше навика да бие готвачите. Всички в къщата се страхуваха от него. Дори и великанските телохранители на лорд Ветас, които го придружаваха, когато ходеше по задачи. Всички се страхуваха от Дъфорд, освен Ветас, разбира се. Доколкото Нила можеше да прецени, лорд Ветас не се страхуваше от нищо. Яков, рече тя, поглеждайки към шестгодишното момче, приседнало редом с нея на кухненския пот, подай ми лугата. Детето се изправи на крака и се поколеба за миг. А тя къде е? Под мивката, отвърна Нила. Стъкления буркан. Яков започна да тършува на оказаното място. Намерил буркана, той го хвана за капака и дръпна. Внимавай! извика Нила. За един миг тя се озовава до Яков и го хвана за рамената, докато бурканът падаше, а момчето отстъпваше назад. Тя постави ръка под съда. Хванах те, каза и взе буркана. Не беше особено тежък, ала слабичкият Яков не можеше да претендира за голяма сила. Тя отвинти капака и отсипа нужното за прането количество в лъжица. Не, рече тя, забелязала как момчето посяга към отворения буркан. Не искаш да докосваш това. То е много опасно. Ще ти разеде пръстчетата като едното нищо. Тя сграбчи ръката му и игриво захапа пръстите му като зло куче, кикотещият се Яков се отдръпна, а Нила остави съда на един от по-високите рафтове. Не биваше да оставят подобни вещества на достъпни за деца места, дори Яков да бе единственото дете в тази къща. Как ли щеше да протича живота ти сега, ако все още се намираше в дома на лорд Елдаминс? Преди две седмици щеше да има празненство по случай шестия рожден ден на Яков. По този повод слугите щяха да получат премия и един допълнителен свободен следобед. Херцог Елдаминс вероятно щеше да направи пореден опит да привлече Нила в леглото си, или два, може би три, а съпругата му би имала пореден повод да обмисля прогонването й. На Нила определено и липсваше онова спокойствие, което наставаше нощем в дома Елдаминс. Виж, за постоянните хъпливости на останалия персонал и похотливите господарски опипвания изобщо не съжаляваше. Ала се оказваше, че ги е заменила за нещо по-лошо. Имението на лорд Ветас. От към мазето долетя приглушен писък. Там се намираше едно от специалните помещения на господаря. Нила изруга тихо, втренчила поглед в пламъците на кухненския огън. Една дама не бива да си служи с подобни думи. Гърбът на Нила се скова. Гласът беше тих и кротък. Измамно спокоен, като повърхността на океан, необезпокоявана от кръжащите отдолу акули. Лорд Ветас. Нила се обърна и направи дълбок реверанс пред мъжа, стоящ в рамката на кухненската врата. Ветас беше розвеланец с тъмно-жълтеникава кожа. Вървеше изправен, пъхнал ръка в джоба на жилетката си, а с другата небрежно държеше чаша с червено вино. Зърнеше ли го на улицата, човек би го взел за добре облечен чиновник или търговец. Носеше бяла риза, тъмно синя жилетка и черни панталони, които самата тя прилежно бе изгладила. Нила знаеше, че всякакви догадки за Ветас биха се оказали фатални. Този човек беше убиец. Тя самата беше усещала ръцете му около шията си. Беше погледнала в очите му, способни сякаш да съзрат всичко едновременно и бе видяла безстрастното безразличие, с което се отнасяше към живите същества. Аз не съм дама, милорд. Очите на вета се изучаваха в детайл. Нила се почувства гола под този поглед. Почувства се като парче месо, изложено за продан от кварталния месар. Това я плашеше. И я караше да се гневи. Дали лорд Ветас би изглеждал толкова спокоен и уравновесен в ковчега си? Знаеш ли защо си тук, Попита Ветас. За да се грижа за Яков, отвърна Нила и хвърли поглед към момчето. Яков наблюдаваше Ветас с любопитство. Точно така. Ненадейно лицето на Ветас бе разполовено от усмивка, а изражението му доби топлота, която не достигна очите му. Ела тук, момче, подкани лордът, коленичайки. Всичко е наред, Яков. Не се страхувай. Класическото възпитание на Яков не му остави друг избор, освен да се приближи. Той пристъпи към Ветас, като подири с очи Нила за насока. Сърцето на слугинята се сви. С усилие се сдържаше да не се хвърли между двамата, да вземе някой нагорещен ръжен от огъня и да отблъсне Ветас с удари. Изкуствената усмивка на лицето му я ужасяваше много повече от обичайното му безстрастие. «Хайде, върви!» – чу се да казва стънак глас. Донесъл съм ти нещо сладко. Ветас подаде на момчето лакомство, обвито в лъскава опаковка. Яков, не дей, изтърси Нила. Ветас я прикова с поглед. В очите му нямаше заплаха, нямаше каквото и да било чувство. Имаше единствено студен поглед. Не и преди да си изял закуската си утре сутринта, продължи слугинята. Ветас му даде лакомството и разроши косата му. Не го докосвай мислено крещеше Нила. Наложи си да се усмихне. Защо държите Яков тук, милорд? Осмели се да попита тя. Вета си изправи. Това не те касае. Знаеш ли как да се държиш като дама, Нила? Аз. Предполагам. Аз съм просто една парачка. А аз мисля, че си нещо повече от това. Всеки притежава способността да се издигне. Ти си успяла да оцелееш на роялистките барикади, успяла си и да проникнеш в главната квартира на фелдмаршал Тамас, за да спасиш Яков. И освен това си хубава. Никой не си прави труда да се вглежда отвъд красотата, ако е подходящо облечена. Откъде ли Ветъс бе научил за барикадите? Тя му бе казала за главната квартира на Тамас. Но с каква цел и говореше за красота? Не е изключено да ти намеря приложение за нещо повече от «Той направи неопределено движение с ръка», целящо да обгърне прането и Яков. Това. Момчето беше прекалено заето да похапва с Кришум от подареното му лакомство, за да долови презрението в гласа на лорда. На Нила обаче не й обягна. Тя се боеше какво имаше предвид той с приложение за нещо повече. Милорд! Тя отново направи реверанс и се опита да не допусне омразата да се появи на лицето й. Дали пък нямаше да успее да убие Ветас в банята? Както в онези книги, които синът на иконома понякога и беше заемал. А междувременно. Ветас пристъпи в коридора отвъд кухнята, като задържа вратата с крак. «Водете я, и извика той. Някой изруга. Последва гневен женски писък, яростен като рева на дива котка. Последва шум от боричкане, подир което двама от телохранителите довлякоха непознатата вътре. Тя изглеждаше на около 40 с преждевременно състарено от твърде много раждания тяло, с бръчкана от работа, но не и от слънцето кожа. Тъмната и къдрава коса беше стегната на кок тила, а турбичките под очите говореха за липса на сън. При вида на Нила и Яков жената се закова на място. «Къде е синът ми?» Изплютя към Ветъс. «В подземието», каза лордът. «И няма да бъде наранен, докато сътрудничиш. Лъжец», Снисходителна усмивка изникна върху лицето на Ветас. Нила, Яков, това е Фая. Тя не е съвсем добре със здравето и трябва да бъде постоянно наглеждана, за да не се нарани. Ще я сложим да спи при теб, Яков. Ще помогнеш ли с наглеждането й, момчето ми? Яков кимна сериозно. Добро дете! Ще те убия, каза Фая на Ветас. Той пристъпи към нея и прошепна нещо. Жената се вцепани, лицето й пребледня. Така, каза Ветас. Фая ще поеме твоите задължения, Нила. Тя ще паре и ще ти помага с Яков. Нила и непознатата се спогледаха. Слугинята разпозна собствения си страх върху лицето на другата. А аз. Нила знаеше за съдбата на онези, които не бяха полезни на лорд Ветас. Все още си спомняше мъртвата гледачка на Яков, онази, която беше отказала да сътрудничи в схемите на Ветас. Той неочаквано прекуси стаята, хвана я за брадичката и започна да оглежда лицето й. Пъхна палец в устата й и Нила едва се сдържа да не го захапе, докато оглеждаше зъбите й. Внезапно се отдръпна и обърса ръце в една от кухненските кърпи, сякаш беше докосвал животно. Виждам, че прането почти не е напукало ръцете ти. Кожата е изненадващо запазена. Утре сутринта ще ти дам крем, ще го подновяваш на всеки час. За нула време ръцете ти ще станат нежни, като на благородничка. Той я е потупа по бузата. Нила едва не го заплюв лицето. Ветас се приведе към нея и каза съвсем тихо, така че Яков да не чуе. Тази жена, той леко кимна по посока на Фая, е твоя отговорност, Нила. Ако тя ме разочарова с нещо, ще пострадаш ти ще пострада и Яков. Мога да те уверя, че умея да карам хората да страдат. Ветъс се отдръпна и заговори по-високо, отправяйки усмивка към момчето. Струва ми се, че имаш нужда от нови дрехи, Яков. Какво ще кажеш? Много бих искал, сър. Ще се погрижим за това утре. Дрехи, а също и малко играчки. Ветъс погледна към Нила с безмълвно предупреждение, а след това излезе заедно с телохранителите си. Фая приглади дрехата си и вдиша дълбоко. Погледът и обходи стаята. Лицето й изразяваше смесица от чувства, гняв, страх и паника. За момент Нила реши, че другата ще сграбчи някой тиган и ще се нахвърли отгоре. Коя ли беше тази жена? И защо се намираше тук? Очевидно беше поредната затворничка. Поредната пионка в схемите на Ветас. Можеше ли Нила да й се довери? Аз съм Нила, представи се слугинята. А това е Яков. Фая я е погледна в очите и кимна навъсено. Аз съм Фая. И ще убия онзи негодник. Глава пета. Адамат се промъкна през един от страничните входове на занемарената сграда, намираща се в пристанишния квартал на Адопещ. Пътят му го отвеждаше по коридори, по които се разминаваше с чиновници и счетоводители, нито един от които не му обръщаше внимание. Затова спомогна отдавна придобитият опит, че хората, които вървят свит, че знаят къде отиват, никога не биват обезпокоявани. Адамат знаеше, че лорд Ветаз го търси. Не беше трудно да се досети за това. Лордът все още разполагаше с Фая. Все още притежаваше влияние над Адамат и несъмнено го искаше или мъртъв, или под собствената си власт. По тази причина Адамат се стараеше да не се набива на очи. Войниците на фелдмаршал Тамас пазеха семейството му, това беше част от оговорката, чрез която инспекторът бе запазил главата върху раменете си. Сега Адамат трябваше да работи оценките, да открие лорд Ветас, да разкрие плановете му и да освободи Фая, преди да й се е случило още нещо. Ако изобщо беше все още жива, само че той не можеше да се справи сам. Главната квартира на благородните войни на труда представляваше главата и грозна тухлена сграда, разположена недалеч от Адопещенското пристанище. Компенсираше невзрачния си вид със своята значимост. В нея се помещаваха кабинетите на най-големия профсъюз в Девете кралства. Този нервен център обединяваше всички негови клонове – банково и минно дело, металообработка, хлебопекарни. Само, че Адамат трябваше да говори с един определен човек и искаше да остане незабелязан по пътя си натам. Отправи се по коридор с нисък таван, намиращ се на третия етаж и спря пред една от вратите. От другата страна долитаха гласове. Хич не ме е грижа за мнението ти. Казваше гласът на Рикар Тамблар, човекът, който оглавяваше целия съюз. Ще го намеря и ще го убедя. Точно той е мъжът, който ни трябва за тази работа. Мъжът отвърна женски глас. Значи не мислиш, че една жена би могла да се справи? Да оставим заяждането за друг път, Черис, рече Рикар. Просто така се изразих. Не го превръщай в проблем между половете. Не ти се нрави, защото е войник. И ти много добре знаеш защо е така. Отговорът на Рикар бе погълнат от скърцане на дъски. Адамът се извърна и видя някаква жена зад себе си. Тя изглеждаше в средата на тридесетте, с златиста права коса, стегната на опашка. Носеше типичната леко отпусната униформа на лакей, широк панталон и набрана риза и държеше ръцете си сключени зад гърба. Секретарка! Това бе последното нещо, от което Адамат се нуждаеше. Мога ли да ви помогна с нещо, сър? Попита тя. Тонът ти беше рязък, а очите й не се отделяха от лицето на инспектора. Небеса, заговори Адамат. Отстрани сигурно изглежда ужасно. Не съм дошъл да подслушвам, просто трябва да говоря с Рикар. Не звучеше като да му е повярвала. Секретарката не би ви пропуснала без ред. Влязох през страничния вход, призна Адамат. Значи тя не беше секретарката. Елате с мен в чекалнята, за да ви запиша трет. Господин Тамблар е изключително зает. Адамът се поклони до пояс. Бих предпочел да не си записвам ред. Просто трябва да говоря с Рикар. Става дума за нещо, което не търпи отлагане. Моля ви, сър. Просто трябва да говоря с Рикар. Гласът ти придоби заплашителни нотки. Ако на ме последвате доброволно, ще повикам полиция. Не можете да нахлувате просто така. Слушайте сега какво ще ви кажа, повиши гласа Адамат. Последното, което искаше, бе да всява смут, но той отчаяно се нуждаеше да привлече вниманието на Рикър. Фел, долетя гласът на Рикър. Фел, по дяволите, Фел, каква е тази врява? Фел присви очи срещу Адамат. Как се казвате? Сурово попита тя. Инспектор Адамат. Поведението й се промени на мига. Не остана и следа от безкомпромисния, неотстъпчив взор. Тя въздъхна тихо. Защо не казахте веднага? Прикар ни е заръчал да преобърнем целия град, за да ви намерим. Тя пристъпи по края дамат и отвори вратата. Инспектора Адамат иска да ви види. Сър, е, не го карай да стои на прага. Покани го. Стаята беше разхвърлена, но чиста, както никога. По протежението на всички стени бяха подредени книги, а в центъра на помещението се издигаше масивно бюро. Рикар бе заел полагащото му се място зад него, а срещу него седеше жена на около 50. Адамат веднага можеше да определи, че е заможна, носеше златни пръстени с скъпоценни камъни, а роклята й беше от най-скъп муселин. Посетителката си вееше скърпичка от фина дантела и подчертано отказваше да погледне към Адамат. Ще трябва да ме извиниш, Черис, рече Рикар. Става дума за нещо изключително важно. Жената се размина с Адамат, все така надуто и си излезе, затръшвайки вратата по си. Двамата мъже останаха сами. В първия момент инспекторът имаше намерение да се поинтересува за нея, но сет не размисли. Беше толкова вероятно, Рикар да се впусне в едночасово обяснение, колкото и да му каже, че въпросът е личен. Адамат свали шапката и връхната си дреха, след което двамата приятели се прегърнаха. Рикар се настани обратно на мястото си и с жест подкани другия да се настани на освободеното от дамата кресло. Заговориха едновременно. Адамат нуждая се от помощта ти. Рикар нуждая се от помощта ти. И двамата замълчаха, сетне Рикар се засмя и приглади ръка по петното си плешивина. Не си ме молил за помощ от години рече той и пое дълбоко дъх. Най-напред искам да ти се извиня за браснарите. Браснарите от Черната улица. Престъпническата банда, която се предполагаше, че трябва да се намира под контрола на Рикар, ала въпреки това нейни членове бяха проникнали в собствения дом на Адамат. Наистина ли всичко това се беше случило само преди месец? На инспектора му се струваше, че са минали години. Тамас се погрижи за тях, рече Адамат, Онези, които останаха живи, в момента гният в затворническата кула. С благословията ми, Адамат кимна. Не се чувстваше достатъчно уверен в себе си, за да продължи обсъждането на тази тема. Не, че винеше Рикар за инцидента, но вече имаше много по-малко доверие в хората му. Фая още ли е в провинцията? Попита Рикар. Нещо в погледа на Адамат трябваше да го е издало. Рикар се беше издигнал до настоящата си позиция чрез своята способност да разчита лицата на хората и усета кога и какво да каже. Рикар се изправи и открехна вратата. Фел подвикна Рикар. Погрежи се да не бъда обезпокояван. Нито от хора, нито от шумове. Затвори вратата и спусна резето, след което се върна зад бюрото. Разкажи ми всичко, подкани Рикар. Адамат се поколеба. Дни наред се беше колебал относно самото си посещение при Рикар и какво точно да каже. Недоверието му беше насочено не толкова към самия Рикар, колкото към подчинените му. Лорд Ветас имаше шпиони навсякъде. Но Рикар бе единственият, към когото можеше да се обърне за помощ. Фая и децата бяха отведени от мъж на име Лорд Ветас, поде Адамат. Той ги използваше като залог, който да гарантира моето сътрудничество. Искаше да му съобщавам за разговорите ми с Тамас и за разследването ми. Рикар се напрегна. Личеше, че е очаквал да чуе много неща, но не и това. Предал си Тамас и си останал жив? Беше неизреченият въпрос. Признах всичко пред Тамас, каза Адамат. Той ми прости, поне за момента, и ми възложи да открия лорд Ветас. Успях да спася част от децата, но Ветас все още държи Фая и Йосип. Не можеш ли да използваш войниците на Тамас, за да освободиш и тях? Първо ще трябва да открия къде ги е отвел лорд Ветас. А дори и да знаех, нещата не са толкова прости. В момента, в който Ветас разбере къде съм, отново ще започне да ме изнудва. Трябва да го намеря, без той да намери мен. Така ще мога най-напред да измъкна оставащите заложници. Едва тогава идва време за войници и възмездие. Рикар кимна бавно. Значи не знаеш къде е? Същински призрак. Направих известни проучвания, когато изникна в живота ми за първи път. Той дори не съществува. Щом ти не си могъл да го откриеш, какво остава за моите хора? От теб не искам да го намираш, рикар. Трябват ми сведения. Адамат пъхна ръка в джоба си и извади визитката, оставена му преди месеци от Ветас. На нея имаше адрес. Това е единствената следа, която имам. Това е стар пристанищен склад, недалеч от тук. Искам да науча всичко за него. Кой го притежава? Кои са собствениците на постройките около него? Кога е бил продаден за последно? Всичко. Твоите хора имат достъп до архиви, до които аз не бих могъл да се добера. Рикар кимна отново. Можеш да разчиташ на мен. Той посегна да вземе визитката. Адамат сграбчи ръката му и го спря. Става дума за нещо изключително важно. Животите на съпругата и сина ми зависят от това. Ако подозираш, че не можеш да се довериш на хората си, кажи ми сега, за да продължа с собствени сили. За да не стане като с браснарите, мислено добави инспекторът. Рикар, изглежда, разбра. Имам определени хора, рече той. Не се тревожи, нищо няма да изтече. Още нещо. В цялата тази работа по някакъв начин са замесени двама, които човек и в мислите си не би посмял да огорчава. Щом не става дума за Тамас, трудно ми е да си представя за кого говориш, усмихна се Рикар. За лорд Кларемон и съдържателя. Усмивката на другия е изчезна. Първият не ме изненадва, каза Рикар. Бродано-Горландската търговска компания се опитва да ни настъпи още откакто сме създадени. Хитър е, но не ме плаши. Не бързай толкова да го отписваш. Лорд Ветас работи именно за него. А Ветас държеше съпругата и сина на Адамат за заложници. Това обстоятелство правеше него и неговия работодател еднакво опасни. Рикар махна с ръка. Казваш, че и съдържателя може да е замесен. Аз, разбира се, му нямам доверие, но нали самият ти доказа невинността му? Не точно, отвърна Адамат. Просто доказах, че Шерлемунд е този, който се опитвал да убие Тамас. Един от главорезите, които пазеха семейството ми, беше от боксорите на съдържателя. А е излишно да ти казвам колко е ревнив по отношение на самоинициативите. Никой от хората му не работи за някой друг без неговото разрешение. Което значеше, че има голяма вероятност съдържателя и лорд Кларемон да си сътрудничат. Нагазил си в особено мътни води, друже, предупреди Рикар. Ветас може и да се опитва да те използва, но съдържателя ще разчлени и зарови цялото ти семейство, без да му мигне окото. Той погледна към визитната картичка, дадена му от Адамат, и я прибра в джоба на жилетката си. Ще се погрижа за това, не се притеснявай, но имам нужда от услуга. Слушам те. Познаваш ли Таниел Двустрелни? Не лично, но съм чувал за него, както всеки поданик на Девете кралства. Вестниците писаха, че бил в кома подир магиоснически сблъсък на върха на Южната планина. Вече не е в кома, каза Рикар. Събудил се е преди седмица и е изчезнал. Адамат веднага си помисли за лорд Ветас. Той активно си съперничеше с Тамас. Надали би пропуснал възможност да отвлече сина на Фелдмаршала? Имало ли е някакви следи от насилие? Рикар поклати глава. Не точно. Сам напуснал поста си. Тамас беше възложил на собствените си хора да го пазят, но наблизо имаше и от моите, които да го наглеждат. Това, че се е изплъзнал и на двете групи, е малко засрамващо. Искам да бъде намерен, без да се вдига шум. Искаш само да го намеря или и да ти го доведа? Поинтересува се Адамат. Защото не виждам как бих могъл да убедя един барутен маг да стори нещо, което не желае. Не, само го намери и ми кажи къде е. Адамат се изправи. Ще видя какво мога да направя. А аз ще проуча този лорд Ветас. Дискретно, разбира се, додаде Рикар, успокоително повдигнал ръка, за да потуши още в зародиш протестите на Адамат. Тамас прекрачи прага на най-обширната походна трапезария в Бутфил, неподготвен за смесените ухания, които го връхлетяха. Подмина масите, на които стотици от хората му поглъщаха вечерната си дажба и се насочи към кухнята, докато в същото време се опитваше да пренебрегне обажданията на собствения си глад. Човекът, когато търсеше, беше труден за изпускане, голям, дебел, по-висок от повечето, с дълги до пояс лъскаво черни коси, вързани на опашка и с маслинено тъмна кожа, загатваща присъствието на розвеланска кръв. В момента той се намираше в единия ъгъл на кухнята, застанал на пръсти, за да може да вижда в пещите на най-високия ред. Официално Михали заемаше длъжността на главен готвач на фелдмаршала. Той и помощниците му се грижаха за предоставянето на най-вкусната храна за цялата войска, че дори и за целия град. Хората обичаха Михали. Войниците го боготворяха. Е, може би наистина трябваше да го боготворят. Михали беше прероденият Адом, светецът покровител на Адро и брат на Бог Крезимир. С други думи, Михали също бе Бог във всеки един смисъл на думата. Михали забеляза Тамас и му помаха над главите на многобройните си помощници. От ръцете му се посипа брашно. Фелд Маршале – провикна се той. Ела насам, Тамас подмина факта, че му подвикват като на най-обикновен редник и започна да си проправя път край хлебните купчини. Михали! Поде ветеранът, но богоготвачът го прекъсна. Страшно се радвам, че си тук, фелдмаршале. Искам да говоря с теб по един въпрос от изключителна важност. Въпрос от изключителна важност. Тамас никога не бе виждал Михали толкова неспокоен. Какво ли бе умяло да разстрои един бог? За какво става дума? Не мога да реша за утрешния обяд. Идиот! Възкликна Тамас и направи крачка назад. В ушите му зашумя кръв, сякаш бе очаквал Михали да обяви, че на заранта светът ще свърши. Михали не обърна никакво внимание на обидата. От десетилетия не ми се беше случвало подобно колебание. Обикновено съм планирал всичко, а сега. Извинявай да не си ядосан за нещо. Опитвам се да водя война, Михали. Кез вече чука на вратата на Бутфил. А пък на моята врата чука гладът. Михали изглеждаше толкова разстроен, че Тамас си наложи да се успокои. Постави ръка върху тази на готвача. На момчетата ще им хареса всичко, което направиш. Бях замислил забулени яйца с гарнитура от аспержи, филе от сьомга, агнешки пържоли с мед и подбрани плодове. Току-що изброи три хранения, каза Тамас. Три хранения. Три хранения. Това са четири блюда. И то колкото за един полек обяд. На всичкото отгоре поднесох същото меню преди пет дни. Що за майстор приготвя едно и също в рамките на една и съща седмица? с брашнени пръсти Михали потупа замислено брадичката си. Как съм могъл да сбъркам така? Може би годината е високосна. Тамас преброи мислено до 10, за да се овладее нещо, което не бе правил от детството на на сам. Михали, след два дни ще влезем в битка. Ще ми помогнеш ли? С видима нервност Богът отвърна. Няма да убивам никого, ако за това ме молиш не можеш ли да ни помогнеш по някакъв начин? Врагът ни превъзхожда 10 към 1. Какво си замислил? Възнамерявам да преведа седма и девета бригада през катакомбите, за да изненадам кизианците. Когато настъпят към града, ние ще ги нападнем в тил, оставяйки ги без възможност за отстъпление. Всичко това звучи съвсем по военному. Михали, моля те, съсредоточи се Михали най-сетне престана да се лута насам натам, сякаш търсеше утрешното меню и отправи спокоен поглед към Тамас. Кразимир беше пълководец. Брут също. Аз съм майстор готвач. Но след като питаш, тази стратегия носи голям риск, но успехът ти би донесъл също толкова големи облаги. Подхожда ти идеално. Можеш ли да ни помогнеш по някакъв начин? Меко попита Тамас. Михали се замисли. Бих могъл да се погрижа хората ти да останат незабелязани до последния момент. Тама се замая от облегчение. Това би било идеално. Изчака няколко секунди. Михали, изглеждаш ми неспокоен. Михали го хвана за лакътя и го придърпа в един от тъглите на навеса, след което каза стиг глас. Крезимир е изчезнал. Да, потвърди Тамас. Таниел го е убил. Не, не. Крезимир го няма, но аз не го почувствах да умира. Но всички девет кралства го почувстваха. Привилегированият борбадор ми каза, че всеки чудак и привилегирован в света е почувствал смъртта му. Това не беше смъртта му, възрази Михали, размахвайки топката сто. Е Почувства ли съответния му удар срещу дръзналия да стреля по него, Танил? Изведнъж устата на Тамас пресъхна. Искаш да кажеш, че Крезимир е още жив? Привилегированият Борбадор го беше предупредил, че е невъзможно да се убие Бог. Тама се бе надявал, че магиосникът греши. Не знам, каза Михали. И точно това ме притеснява. Винаги съм можел да долавям присъствието му, дори когато ни делеше половината космос. Той при Кезианската армия ли е? Щеше да му се наложи да прекъсне всичките си планове, да преосмисли всяка своя стратегия подкрепена от Бог Крезимир, вражеската армия щеше просто да ги помете от пътя си. Не, не, рече Михали. Щях да разбера. Но нали каза, че Уверявам те, че щях да разбера, ако се намираше толкова близко. Пък и Крезимир не би рискувал пряк с помежду ни. Фелдмаршалът сви умруци. Неизвестните бяха най-противната част от планирането на едно сражение. Знанието, че не можеше да предвиди всичко, винаги го владяваше. А тук ставаше въпрос за неизвестна от величината на Бог. Не му оставаше друго, освен да разчита на досегашните си планове и да се надява, че помощта на Михали ще се окаже достатъчна. А сега, каза готвачът, ако сме приключили с този въпрос, трябва ми помощ за утрешното меню. Фелдмаршал Тамас заби показалец в гърдите на Бога. Ти си майсторът готвач рече той. А аз съм пълководецът и имам сражение за планиране. Той напусна трапезарията и се отправи към личната си палатка. По средата на пътя се окури, задето не се е сетил да си вземе някоя и друга паница с каша. Няма и денонощие след срещата си с Рикар, поставила началото на издирването на Таниел двустрелни, а дамат отново се намираше в познатия му кабинет. Рикар дъвчеше края на един и без това уръфан молив, като не спираше да се взира в посетителя си. Малкото му останала коса стърчеше във всички посоки и Адамат се зачуди дали изобщо е спал през времето между двете им срещи. Поне беше облякал друга риза и сако. Кабинетът миришеше на благоухания, изгоряла хартия и развалено месо. Вероятно, изпод някоя от купчените документи се спотайваше забравен сандвич. Не си се прибирал у дома поди разговора ни, нали? Попита Адамат, по какво позна? Като оставим на страна факта, че изглеждаш ужасно ли, носиш същите бутуши. Никога не съм те виждал да носиш един и същи чифт в два поредни дни. Рикар сведе поглед към краката си. Нищо не ти обягва, нали? Той се опита да изтрие умората от очите си. Не ми казвай, че вече си успял да намериш двустрелни. Адамат вдигна парче хартия, на което бе записал адреса на свърталището за мала, в което бе открил героя на Адранската армия да тъне в собственото си самосъжаление. Адамат подаде бележката на Рикар. Когато той посегна към нея, инспекторът я отдръпна в последния момент, сякаш внезапно беше размислил. Тази сутрин прочетох във вестника нещо интересно, каза Адамат. Тъй като Рикар не отговори, Адамат измъкна въпросното издание изпод мишницата си и го хвърли на бюрото. Рикар Тамблар се кандидатира за министър-председател на Република Адро, прочете на глас инспекторът. А, това ли? Безстрастно отвърна Рикар. Защо не ми каза? Реших, че в момента имаш предостатъчно неща на главата. А ти ще се съревноваваш да оглавиш новото правителство. Защо, подяволите, още се свираш сред пристанищните съборетини. Рикар се оживи. О, новата сграда вече е построена. Утре се местят там, в интерес на истината. Пак е в работническия квартал, обаче на сановниците страшно ще им хареса. Искаш ли да я видиш? В момента съм малко зет, рече Адамат. Забелязал посърването на събеседника си, добави. Някой друг път. Ще ти хареса, Мястото грабва окото, величествено е, но в същото време е и стилно. Адамат и сумтя. Като познаваше Рикар, гледката не просто щеше да грабва погледите, а да се набива в тях. Той метна бележката с адреса върху бюрото. Или си възложил работата на по-малко хора, отколкото ми каза, или подчинените ти са некадърници. Този адрес не ми е познат, отвърна Рикар. Страните му бяха почервенели от усмивката на Адамат не му беше до ентусиазъм. Войниците се отправят към две неща след края на битката – или към дума, или към порока. Таниел двустрелни няма дом, така че оставаше второто. Горландският квартал е най-близката възможност. Твоят човек се оказа в шестото свърталище за пушене на мала, което проверих. Извадил си късмет, признай си, рече Рикар. Можеше да е отишъл навсякъде. Просто си решил да започнеш търсенето си от тази част на града. Адамат свира мене. В разследванията късметът действително играеше далеч по-голяма роля, отколкото би бил склонен да признае, но той никога не би казал това на един клиент. Случайно да си намерил документите на имота, който вчера те помолих да проучиш. Рикар започна да рови сред документите върху бюрото си. Само след миг му подаде познатата визитна картичка на гърба и, Смолив имаше написан адрес. Фел се зае лично, обясни Рикар. Складът е бил купен, представи си, от някакъв шивач преди две години. Няма документи, които да свидетелстват, че е бил продаден след това, което означава, че сделката е била извършена частно, попадайки извън юрисдикцията на профсъюза. За съжаление, това е всичко, с което мога да ти помогна. И това е нещо, Отвърна Адамат. Надигна се да си върви, като взе шапката и бастуна си. Ще вземеш и сусмит със себе си, нали? Попита рикар. Не ми се иска да преследваш вете сам. Сусмите е още налегло, обясни инспекторът. Браснарите здравата го подредиха. Рикар сгърчи лице. Защо не го изпратиш при мадам паркьор? Ставаше дума за ексцентрична жена на средна възраст която съжителстваше с хиляди птици в един стар храм в Талиен. В косата й неизменно имаше пера, а самата тя смърдеше на кокошарник, но при все това си оставаше единствената чудата в града, способна да цели. Нейните умения се единяваха разкъса на плът и потрошена кост само в отговор на една мисъл, а цената й бе по-висока дори и от услугите на привилегирован целител. Раните, които Шерлемунд ми нанесе, едва не ме разориха, каза Адамат. Трябваше да се възстановя бързо, за да мога да намеря семейството си. Фел! провикна се Рикар, с което накара Адамат да подскочи. Жената се появи почти веднага. Да, господин Тамблар, изпрати съобщение до Мадам Паркьор. Кажи, че е дошло време да върне услугата, която ми дължи. Става дума за един боксьор на име Сусмит който се нуждае от целение. Предай и да го посети още днес. Мадам Паркьор не посещава пациенти, каза Фел. Най-добре да направи проклето изключение заради мен. Ако започне да се опъва, припомни и онзи инцидент с козела. Веднага, каза Фел. Инцидент с козел, попита Адамат. Рикар се озърна. Не питай. Трябва ми едно проклето питие. Рикар, не е нужно да изгърмяваш влиянието си заради мен, каза инспекторът. Той знаеше отличен опит, колко са скъпи услугите на целителката. Обичайно се чакаше с седмици за среща с нея. Адамат бе сумял да се пререди благодарение на застъпничеството на фелдмаршала. Не го мисли, каза Рикар. Ти си ми отървавал кожата безброй пъти. Измъкна някаква бутилка зад купчина книжа и допи малкото останал в нея алкохол след което с гримасничи. Търсенето на нова бутилка не се овенча с успех, затова той се тръщна в креслото си. Само не си мисли, че няма да искам още услуги от теб. Премьерската работа здравата ще ме озори. Ще направя каквото мога. Чудесно! Сега върви да намериш онзи лорд, как му беше името. Защото вече съм намислил страхотен подарък за годишнината ви с фая до година. Предпочитам и двамата да сте на лице, за да ви го дам. Глава 6. Таниел откъсна последното сребърно копче от куртката си и го подаде на Кин. Гърбоватият горланец внимателно разгледа придобивката под светлината на една свещ, преди да я плъзне в джоба си, точно както бе сторил и предишните пъти. Постави топче мала върху масичката край хамака на Таниел. Въпреки видната върху лицето на Кин алчност, в очите му се забелязваше тревога. Ти много бърза! Не бива така! Трябва наслади се на вкуса. Трябва вкуси най-напред. Таниел натъпка голям късмала в лолата си. Наркотикът се запали веднага, влязал в съприкосновение с още тлеещите остатъци от предишната доза и Таниел вдише дълбоко. В един ден ти изпушва толкова, колкото други за 20, продължи кин и приклекна, загледан в пушещия Таниел. Таниел повдигна сребърната значка на баротен мак и я завъртя между пръстите си. Трябва да е заради магията, рече той. Има ли си и друг път барутни магове за клиенти? Кин поклати глава. Самият аз никога не съм виждал друг Баротен маг да пуши мала, продължи Таниел. Ние вземаме само барут. Друго не ни трябва, за да се чувстваме живи. Защо ти е тогава мала? Попита Кин. Беше се заел да мете помещението. Таниел въздъхна дълбоко. Барутът не те кара да забравиш. А, забрави. Всеки пуши мала да забрави, с разбиране ким на кин. Таниел се взираше в тавана над главата си и броеше полюшванията на хамака. Аз си ляга, заяви кин и опря метлата си в един от тъглите. Почакай. Таниел протегна ръка, ала в следващия миг, побърза да я отдръпне, осъзнал жалката гледка, която несъмнено представляваше. Дай ми колкото да ми стигне за през нощта. За през нощта Кин поклати глава. Вече утро. Аз работи през нощ. Тогава идват повечето пушачи. Дай ми колкото за до вечерта тогава. Кин погледна към буцата, която току-що му бе дал, пресмятайки мислено. Обикновените пушачи на мала изкарваха 4, че и 5 дни с това количество. Дай значка и дам ти за три седмици. Станял побърза да свие пръсти около значката си. Не, поиска и друго. Дам ти и дъщеря за трите седмици. Стомахът на Таниел се преобърна при мисълта, как горландският мъж предлага дъщеря си на клиентите си. Не, обича и изкуство. Ким взе скицника и молива, донесени от Капоел. Остави ги. Ким се подчини с въздишка. Тогава ти няма какво даде. Няма пари. Таниел опипа джобовете на куртката си. Нищо. Тогава барутният мак прокара пръсти по сребърните и нишки. Колко ще ми дадеш за куртката? Кин изсумтя и опипа плата. Мъничко. Нищо. Дай ми го. Таниел остави лолата си на масичката, за да съблече дрехата лежешком, след което я подаде на Кин. Ти умре от студ. Но аз няма плаща погребение. Сега е разгарът на лятото. Дай ми проклетата мала. Кин му връчи отчаяващо малко топче от лепкавата субстанция, след което отнесе куртката на горния етаж. Таниел чу проскърцването на дъските над главата си и гласа на Кин, който говореше народния си език. Барутният мак се отпусна обратно в хамака си и всмука дълбоко от лулата. Казваше се, че забравата, предизвикана от доза мала, трае часове. Таниел се опита да пресметне колко часове беше изгубил до сега. Колко време бе прекарал тук долу? Дни? Седмици. Не му се струваше да е минало много време. Отдръпна мунчтука от устните си и повдигна лулата към мъждивата светлина на свещите. Проклетата гадост не действа, промърмори той. В мислите му Крезимир все така прекрачваше сред облака, спуснал го на земята. Бог, истински Бог, какво ли щеше да стори свещеникът му от детството, ако бе знаел, че един ден Таниел ще порасне и ще застреля Бога на Девете кралства? Времето бе продължило да тече, и след като омагиосаният куршум прониза окото на Крезимир, изглежда, светът можеше да съществува и без своя Бог. Алаколцина бяха загинали в опит да предотвратят завръщането на Крезимир. Стотици адранци. Приятели. Съюзници. Хиляди кезианци стотици от които бяха погинали от ръката на Таниел. Всеки път, щом затвореше очи, той виждаше пред себе си ново лице. Понякога ликът принадлежеше на убит от него човек. Понякога на Тамас или Влора. А понякога пред него изникваше Капуел. Може би се дължеше на малата, но да му се не види, сърцето му започваше да бие по-силно, когато видеше лицето на дивото момиче. Стълбите проскърцаха. Таниел вдигна глава. През димната мъгла съзря слизащата по стъпалата Капоел. Тя прекоси стаята до мястото му, въсейки се насреща му. «Какво има?» – попита Таниел. Капоел подръпна ризата му и премести ръка върху собственото си пълто. «Куртка!» «По дяволите!» Веднага беше забелязала. Таниел покровителствено прегради с ръка запасите си от мала. «По-бързо!» отколкото бе могъл да съзре, ръката й се стрелна напред и грабна лолата от устата му. Кучка такава, просъска той. Върни ми я. Тя ловко избегна посягащите да я уловят ръце и се ухили, спряла в средата на помещението. Капоел, върни ми лолата. Тя поклати глава. Таниел се задъха за момент. Замига заради внезапно спусналата се пред очите му мъгла, Неспособен да определи дали беше от малата или от собствената му ярост. След един усилен момент, той успя да приседне в хамака. Върни ми я веднага. Спусна крака на пода, но щом се опита да се изправи, го заля вълна на гадане, по-силна дори от случаите, в които отваряше третото си око, за да погледне отвъд. Отпусна се обратно в хамака, сред оглушителните удари на собствения си пулс. Проклятие изрога тихо, притиснал пръсти към слепоочията си. Хубаво се подредих. Капоел остави лолата му върху едната табуретка в другия край на помещението. Не я оставяй там, каза Таниел, гласът му звучеше отмалял. Донеси ми я. Тя само поклати глава и смъкна палтото си. Преди Таниел да е успял да възрази, Капоел пристъпи до него и го зави с дрехата до гърдите. Таниел го избута така ще настинеш, каза той. Капоел посочи към него. Лято е по дяволите. Добре съм. Тя отново го зави. Той отново и го върна. Не съм дете. Нещо блесна в погледа и при тези му думи. Тя рязко дръпна дрехата и я хвърли на земята. Пола. Какво по? Следващите му думи се изгубиха сред собствения му сподавен вик – щом тя преметна крак през хамака и седна отгоре му, настанила се право в скута му. Сърцето му заби една идея по-силно, докато тя раздвижваше задник, за да се настани по-удобно. В тясната ниша лицата им почти се допираха. Пола, поде Таниел, внезапно останал без дъх. Вече не мислеше за лулата, бе забравил дори топчето мала, което все още стискаше езикът и се стрелна и навлъжни устните й. Изглеждаше застинала в готовност, в очакване, като хищник. Таниел едва дочу звука от отварянето на входната врата горе. Нечи и стъпки прогърмяха по дъските. Някаква жена започна да крещи на горлански. Капоел сведе глава. Раменете на Таниел се раздвижиха, приближавайки го до нея. Капитан Таниел двустрелни – Стълбите се разтрисаха под решителните крачки на чифт бутуши. Жена в чиновническа униформа стиснала шапката си в ръка, влезе в помещението. «Капитане!» – каза тя. «Капитане, аз!» Тя застина при вида на Таниел и седналата в му Капуел. Той почувства как се изчервява. Хвърли бърз поглед към Капуел. Тя му отправи лека, знаеща усмивка, ала в очите й проблесна раздразнение. Седничко движение тя слезе от него и грабна палтото си от пода. Посетителката се извърна на страна и заби поглед в далечната стена. Простете, сър, не знаех, че сте заед. Тя не е гола, отвърна Таниел. Гласът му се пречупи и той прочисти гърло. Коя, да ви глътнат ямите, сте вие. Жената сведе глава в почтително кимване. Аз съм Фел Бейкър, подсекретар на войните на труда. Макар да ги бе хванала в неудобна ситуация, тя изобщо не изглеждаше засрамена. Вие сте от профсъюза. Как, по дяволите, ме намерихте? Таниел приседна в хамака, макар стомахът му да се разбунтува ожесточено. Кога ли беше ял за последно? Аз съм адютантът на Рикар Тамблар, сър. Той ми заръча да ви намеря. И много би искал да се срещне с вас. Тамблар, казвате, името не ми е познато. Таниел се отпусна обратно в хамака и погледна Капоел. Тя беше седнала върху табуретката в отсрещния край на стаята и си играеше с лолата, докато изучаваше непознатата. Той оглавява профсъюза. Сър, повдигна вежда Фел. Не ме интересува. Дошла съм да ви предам покана за обяд от негово име. Разкарайте се. Господин Тамблар спомена, че става дума за значителна сума пари. Не ме интересува. Фел го наблюдава мълчаливо в продължение на няколко секунди, след което се обърна и се заискачва по скърцащите стъпала толкова внезапно, колкото се беше и появила. От горния етаж долетяха приглушени гласове, разговарящи на горлански. Таниел погледна към Капоел. Тя улови погледа му и му намигна. Това пък за какво беше? Скоро посетителката се появи отново. Сър, изглежда, сте останали без пари. Таниел задири лулата си. Да, вярно. Още беше у Капоел. Бъдете така добра да вземете лулата от нея и да ми я дадете, обърна се Таниел към Фел. Тя погледна Капоел. Мълчаливото разбиране между двете никак не се хареса на Таниел. Няма да го направя, сър, каза Фел, сключила ръце пред себе си. Тя прекуси стаята с две крачки и хвана Таниел за брадичката, като извърна лицето му към себе си. Таниел сграбчи китката й, но жената беше по-силна, отколкото изглеждаше. Огледа очите му. Махни си ръцете от мен или ще те убия, израмжа Таниел. Фел го пусна и направи крачка назад. Колко сте изпушили, откакто сте тук? Не зная, промърмори той. Капоел дори не беше трепнала, когато Фел се бе втурнала към него. И това ми ти било помощничка. Осем фунта за 4 дни. Така ми каза собственикът. Таниел свира мене. Подобна доза може да убие Боен кон, сър. Той изсумтя. Аз пък останах с впечатлението, че ефектът е обидно слаб. Тук Фел го погледна с искрено объркване. Тя отвори уста, затвори я и най-сетне каза: Обидно слаб. Аз. Тя стисна шапката си и бързо се отправи обратно по стълбите нагоре, само за да се върне след няколко минути. Собственикът настоя, че с очите си ви е видял да пушите. Самата аз прегледах очите ви. Няма и следа от отравяне с мала. По дяволите, вероятно аз самата съм се натровила само като стоя в задименото подземие и говоря с вас. Вие сте богопомазан. Таниел скочи на крака. В един момент беше в хамака а в следващия стискаше жената за реверите. Зави му се свят, погледът му се размаза, а ръцете му трепереха от ярост. Не съм богопомазан, каза Таниел. Не съм. Аз. Благоволете да ме пуснете, сър, рече Фел с държан глас. Таниел почувства как ръцете му се отпускат от страни до тялото му. Той направи крачка назад и си замърмори. Ще ви дам няколко минути да се освежите, продължи Фел. По пътя към срещата с Рикар ще ви купим нова куртка. Няма да отида, отпаднало заяви Даниел. С залитане той се добра до ъгъла, където с благодарност прие двойната опора на стените. Може би всъщност не беше в състояние да отиде. Надали можеше да измине и 10 крачки. Фел въздъхна. Господин Тамблар ви кани да му гостувате в личната му пошалня за мала. Сър, Мястото е много по-хубаво от това и тамошните служители няма да ви вземат дрехата от гърба. Трябва да ви кажа, че ни е заръчено да ви заведем на сила, ако откажете поканата. Таниел погледна към Капоел. Тя почистваше ноктите си с нещо, което приличаше на остра игла за плетене, дълга почти един лакът. Улови погледа му за момент. Отново се усмихна едва доловимо да и знаещо погледа и пак пролича предишното раздразнение. Пошалнята на господин Тамблар се отличава и с повече възможности за уединение. Много значително додаде Фел. Самият Таниел далеч не беше сигурен, че случилото се с Капоел, каквото и да беше то, щеше някога да се повтори. Добре, Фел, убедихте ме. Но имам едно условие. Сър, струва ми се, че от два дни не съм хапвал нищо, не бих отказал първо да се подкрепя. Два часа по-късно Таниел се намираше в Адопещенския пристанищен квартал. От тук по принцип минаваше Адранската търговия, направлявайки придвижването на стоки по река Адра и нейните притоци на север надолу към Суркови проход и отвъд равнините. По край войната пресичащите кест търговски пътища бяха притихнали, а товарите, които в мирно време пътуваха по реката, сега се пренасочваха през планините и биваха пренасени от мулета и товарни коне. Въпреки промяната, пристанишният квартал оставаше все така оживен от търговия. Непрекъснато сновяха шлепове с желязна руда и дървени трупи, за да захранват адранските фабрики и уражейни майстори, които изработваха оръжие и амуниции с стотици всеки ден. Тук миришеше на риба, отпадни води и дим и Таниел започваше да копнее за свежия – сладника в мирис на мала в свърталището на Кин. Ескортът му се състоеше от подсекретар Фел Бейкър и двама широкоплещести фабрични работници. Таниел се зачуди дали предназначението им не бе да го отнесат до срещата с Рикар, в случай, че той реши да не отиде. Капоел вървеше зад четиримата. Двамата работници не й обръщаха никакво внимание, докато Фел никога не я изпускаше от поглед. Изглежда, тя подозираше, че Капуел е нещо много повече от няма дивачка. Също както Таниел подозираше, че Фел е нещо много повече от подсекретар. Фел се спря пред един от складовете, разположен до сами водата. Таниел повдигна поглед отвъд пресечки и постройки към Адморието. Дори на дневна светлина човек можеше да различи сиянието на хоризонта, както и учебийната празнината на мястото на Южната планина. От гледката му се приискваше да се скрие под някой камък. Пред смъртната агония на един бог беше сринала планина, а Таниел се беше отървал само с едномесечна кома. Не беше сигурен защо не е мъртъв, но подозираше, че Капоел има пръст в това. Интересно дали останалите бяха извадили такъв късмет. Какво ли беше станало с Бо? И всички онези мъже и жени от планинската стража, с които се беше сприятелил по време на отбраната на Рамензит, за момент Таниел отново се намери насред двореца на Крезимир, притискащ Капоел към себе си, а всичко край тях се рушеше под напора на Лава. Трудно е за вярване, че я няма, нали? Фел кимна по посока на сринатата планина, докато отключваше вратата на склада и с жест подкани Таниел да влезе. Той хвърли един последен поглед към хоризонта и поклати глава към Фел. След вас, както желаете, отвърна Фел. Тя се извърна към работниците и им подаде по една цигара от металната табакера, която измъкна от джоба на жилетката си. Връщайте се на работа, момчета. Двамата учтиво повдигнаха шапки, поделиха си огънче и се отдалечиха. Хайде, каза Фел. След като всички влязоха вътре, тя затвори вратата след Капуел. Добре дошли в новите помещения на Рикар. Таниел едва се сдържа да не подсвирне. Отвън постройката приличаше на стар склад. Прозорците бяха заковани, стените си плачеха за ново измазване. Но виж, вътрешността. Подът беше от тъмен мрамор, а стените бяха варосани, полуприкрити зад алени драпери от сатен. Сградата, изглежда, притежаваше едно единствено помещение, ехтяща зала, двоетажна и най-малко 200 крачки широка, осветена от половин дози на кристални полилей. В близкия и край имаше продълговат бар, обслужван от прислужник в Ливрея и доста надарена жена, чието облекло не бе нищо повече от фуста. «Палтото ви, сър, каза жената. Таниел й подаде новата си тъмно синя куртка. Усети се, че задържа поглед върху прислужницата по-дълго, отколкото позволяваше приличието, затова, без да поглежда към Капоел, се извърна да огледа помещението. По стените бяха окачени картини, а на равни интервали в плитки ниши бяха поставени скулптури. Подобно до столепие можеха да си позволят да демонстрират само най-висшите от висшите аристократи от ранга на краля дори. Таниел бе смятал, че Тама се премахнал подобни съсредоточия на богатство с избиването на аристокрацията. Осени го мисълта, че на мястото на най-богатите и влиятелните просто са дошли други. Мъж прекоси мраморния пот и се приближи към тях. Носеше бял халат за пушене, а между зъбите си крепеше пура. Изглеждаше на около 40, със значително разраснала се плешивина, носеше брадата си дълга, по фатрастански, а усмивката на лицето му беше широка и дори докосваше очите му. Таниел двустрелни, каза непознатият и протегна ръка. Името ми е Рикар Тамблар, голям почитател. Таниел колебливо стисна ръката му. Господин Тамблар, господин, не, не, просто Рикар, на вашите услуги. А това трябва да е неизменна ти спътничка, динизийката. За мен е чест, госпожице. Рикар се поклони ниско и целу на ръката на Капоел. Въпреки откритата му натура, той хвърли поглед Какъвто човек отправя към нещо красиво, но далечето, опитамено, нещо, което може да те охапе във всеки един момент. Капоел, изглежда, не знаеше как да реагира на това. Чувал бях да говорят за красотата ви, но всяко описание е недостойно спрямо действителността. Рикар се отправи към бара. Питие, какво имаш? Танял почувства, как настроението му съвсем леко се подобрява. Всичко, каза Рикар. Таниел се съмняваше. Фатрастанско пиво, тогава. Прикар кимна към бармана. Два пъти, ако обичаш. А за дамата, Капоел повдигна три пръста. Три пъти, отново се обърна Рикар към бармана. Миг по-късно подаде на Таниел халба. Да му се не види, рече Таниел, след като отпи. Това е истинска фатрастанска бира. Казах всичко, все пак. Ще седнем ли? Той ги поведе към отсрещния край на залата. Таниел обвини за си от малата ум за това, че не беше забелязал по-рано, че не са сами. Дози на мъже и наполовина толкова жени се бяха излегнали върху тамошните дивани, пушеха, пиеха и разговаряха тихо помежду си. Докато ги наближаваха, Рикар отново заговори. О, Таниел, исках да те питам. Колко барути използва войската? Таниел разтърка очи. Главата го болеше и освен това не беше дошъл, за да се запознава с дружките на Рикар. Предполагам, че става дума за огромно количество. Не съм квартир майстор. Защо питаш? В последно време от щаба изискват все повече и повече. Махна с ръка Рикар сякаш ставаше дума за нещо дребно. Просто ми се стори необичайно. Отстрани изглежда все едно нуждите им се удвояват всяка седмица. Сигурен съм, че не е нещо, за което да си заслужава да се тревожим. Разговорите секнаха, щом Таниел достигна групата в края на залата и той неочаквано се почувства смутен. Бях останал с впечатлението, че става дума за среща на четири очи, тихо каза барутният мак, като спря Рикар, хващайки го за ръката над лакътя. Рикар не обърна внимание на докосването. Позволи ми да те запозная и сетне ще пристъпим към работа. Той се зае да представи останалите, макар Таниел да не запомняше нито имената, нито длъжностите им. Тези хора бяха ръководителите на различните профсъюзни клонове, пекари, металообработчици, мелничари, железари, ковачи и златари. Верен на думата си, щом запознанствата приключиха. Рикар отведе него и Капоел в едно единено кътче на помещението, където към тях се присъедини жена. Тя бе сред първите гости, които Рикар бе представил, поради което Таниел съвсем беше забравил името й. Нещо за пушене предложи Рикар, докато се настаняваха. Слуга в Ливрея, като тази на бармана, им донесе сребърен поднос с лули, пури и цигари. Сред тях Таниел веднага забеляза лолата за мала. Пръстите го сърбяха да я вземе, ала той успя да устои на подтика и отпрати прислужника. Твоят секретар каза, че си искал да говориш с мен, поде Таниел и внезапно осъзна, че Фел беше изчезнала. Не спомена причината. Бих искал да знам. Имам предложение за теб. Таниел отново погледна към жената. Възрастна, с онова презрително излъчване, постижимо само за изключително заможните. Как и беше името и кого представляваше? Пекарите? Не! Златарите? Не ме интересува, каза Таниел. Дори не съм ти казал какво е, продължи Рикар. Виж, рече Таниел. Дойдох, защото подсекретарят ти недвусмислено ми даде да разбера, че по един или друг начин срещата с теб ще се състои. Предпочетох да реша нещата по цивилизования начин за това дойдох доброволно. Сега бих искал да си вървя. Той се изправи. Затова ли ме доведе тук, Рикар? Каза жената, хвърляйки презрителен поглед към Таниел. За да гледам как един надрусан с мала войник плюе на гостоприемството ти. Страхувам се за бъдещето на тази страна, Рикар. Оставихме я в ръцете на неграмотни войници, които не познават друго, освен пороци и убийства. Таниел стисна юмруци и, и почувства как горната му устна се изкриви. Не знаете нищо за мен, госпожо. Нито знаете кой, по дяволите, съм аз, нито какво съм преживял. Човек, който никога не е срещал погледа на противника с ясното съзнание, че един от двама им ще умре, няма правото да говори за войниците. Рикар се облегна на своя диван и доближи клечка кибрит до огасналата си пура приличаше на зрител на боксов матч. Дали беше очаквал подобен развой? Жената съвсем се наежи. Много добре познавам войниците, каза тя. Извратени, глупави грубияни. Насилвате и крадете, а когато това не ви се отдаде, убивате. Познавала съм множество войници и не е нужно да убивам човек, за да знам, че не сте нищо повече от прости бандити в униформа. Моля те, Черис, не сега, въздъхна Рикар. Не сега, повтори жената. А кога? Догуша ми дойде от желязната хватка на Тамас над града. Аз не исках да водиш този така наречен герой от войната тук. Таниел се обърна към изхода. Таниел, спря го Рикар. Дай ми само още няколко минути. Не и в нейно присъствие. Той се насочи към вратата, но Капуел му препречи пътя. Тръгвам си, Пола. Тя безстрастно поклати глава. Какъв неочакван развой! Обади се зад него Черис. Страхливецът бяга обратно в пошалнята за мала, защото не може да понесе истината. И ти искаш да имаш такъв човек край себе си, Рикар? Една дива повлекана го води за носа. Таниел се извъртя. Това вече беше прекалено. Гневът му преля и той се насочи към Черис, повдигнал ръка във въздуха. Хайде, удари ме, Подкани тя в отговор и подложи буза. Нека всички видят, що за мъж си. Таниел застина. Наистина ли бе имал намерение да я удари? Аз застрелях Бог, ядно изрече той. Запратих куршум в окото му и го гледах как умира, за да спася тази страна. И седнал да ме лъже в лицето, каза Черис. Да не мислиш, че вярвам в тези измислици за завръщането на Крезимир. Този път Таниел действително щеше да я зашлеви, ако Капоел не се беше вмъкнала пред него. Тя се взираше в Черис с присвити очи. Внезапно Таниел почувства страх. Колкото и да му се искаше да зашлеви тази жена, той знаеше на какво е способна Капоел. Пола, каза той. Какво ми се навираш в лицето, курво дивашка, каза Черис и се изправи на крака. И Юмручният удар на Капоел попадна право в носа и, достатъчно силен, че да я прекатури през облегалката на дивана. Черис изпищя. Рикар скочи на крака. Останалите гости в другия край на помещението притихнаха и шокирано се вторачиха в тях. Черис се изправи на крака, като отблъсна протегнатата за помощ ръка на Рикар. Без да поглежда назад, тя напусна залата, от носа и течеше кръв. Рикар се извърна към Таниел, лицето му изразяваше смесица от ужас и веселие. Няма да се извинявам, заяви Таниел. Нито от свое, нито от името на Пола. Капоел застана до него, скръстила ръце. Тази жена беше моя гостенка, каза Рикар. Спря се и се загледа в пурата си. Още бира и извика към бармана. Но вие също сте мои гости. Тя ще ме накара да си платя за това по-късно. Надявах се, че в идните месеци ще мога да разчитам на нея но явно не е било писано. Таниел погледна към Рикар, сет и извърна очи към входа, където Черис настояваше да повикат кочияши. Трябва да вървя, рече Таниел. Не, не! Още бира, провикна се Рикар, макар барманът вече да се отправяше към тях. Ти си по-важен от нея. Таниел се отпусна бавно на мястото си. Аз убих Крезимир, рече той. Част от него искаше да се гордее с това, ала от изричането му на глас му призляваше. Така ми каза Тамас, рече Рикар. Но ти не вярваш. Барманът се появи и замени чашата му с нова, макар да беше изпил едва половината. Всички получиха нова чаша, и мъжът изчезна. Рикар отпи голяма глътка от своята, преди да заговори. Аз съм практичен човек, обясни той. Зная, че съществува магия макар да не съм нито привилегирован, нито чудак или пък отличник. Ако преди два месеца ми беше казал, че Крезимир ще се завърне, щях да започна да се питам от коя лудница си избягал. Обаче с очите си видях как браснарите се опитаха да убият Михали. Видях как баща ти, който е двойно по-голям реалист от мен, става блед като платно. Той почувства нещо от готвача и... Един момент прекъсна го Таниел. Михали, Рикар изтръска пурата си. Да, разбира се, ти не си в течение. Михали е прероденият Адом. Крезимировият брат от плът и кръв. Тръпки полазиха по гърба на Таниел. Още един бог. И то братът на Крезимир. Това, което се опитвам да кажа, продължаваше Рикар, е, че баща ти вярва, че Михали е прероденият Адом. И ако един от боговете се е завърнал, защо да не го е сторил и Крезимир? За това вярвам, че си застрелял Крезимир. А дали е възможно да се убие Бог? Това вече не знам. Той се загледа навъсено в чашата си. Що се отнася до вестниците и хората, те се съмняват. Слуховете се разпространяват. Хората вземат страна по случая. За момента всичко е въпрос на вяра, като разполагаме единствено с твоята дума и тази на неколцина от планинската стража, че Крезимир се е завърнал и е бил прострелян в окото. Таниел почувства как силата му го напуска. Нима след всичко, което беше преживял, хората го смятаха за лъжец. Това вече му идваше в повече. Той посочи към вратата. Как тогава обясняват планината? Цялата планина рухна. Таниял чу как гласът му се извиси от гняв. Няма да промениш ничие мнение, като крещиш, каза Рикар. Повярвай ми. Аз съм началникът на профсъюза. Опитвал съм. Тогава какво мога да сторя? Убеди ги. Покажи им, що за човек си и едва тогава, след като разполагаш с доверието им, им кажи истината. Това ми изглежда. Нечестно. Рикар разпери ръце. Това вече е въпрос на личната ти морална преценка. Мен ако питаш, онези, които постъпват другояче, са глупаци. Таниел стисна юмруци. Как беше възможно да не му вярват? Как беше възможно да не знаят за случилото се в планината? Нима Тамас не беше разказал на пресата? Или и самият Тамас не му вярваше? Таниел нямаше представа къде се намираше Фелдмаршалът. В, в Бутфил, според войниците, които бе заварил край болничното си легло. Дали изобщо беше все още там? Имаш ли представа къде е Бо? Сети се магиосникът. Бо? привилегированият Бурбадор. Знаеш ли дали е още жив? Рикар отново разпери ръце. Не мога да ти помогна. Ти май никому не си от голяма полза, а, Тамблар? Таниел искаше да удари нещо. Той скочи на крака и започна да крачи напред-назад. Никакви приятели. Никакво семейство. Какво му оставаше? Коя беше тази жена? Попита той. Черисли! ли? Тя оглавява Банкерския съюз. Бях останал с впечатлението, че главният си ти. Нашата организация притежава много клонове. Аз говоря от нейно име като цяло, но всеки клон има собствен ръководител. Ти каза, че аз съм по-важен от нея. Рикар Кимна. Да? Как така? В каква степен си запознат за дранската политика? Контрира го Рикар със собствен въпрос. По-рано властваше кралят, а сега, Таниел свира мене, нямам представа. Никой не знае кой държи властта сега. Народът смята, че това е фелдмаршал Тамас. Фелдмаршалът смята, че това е неговият съвет, но в действителност съветът се държи на магия. Лейди Винцеслав така и не се е явявала публично подир скандала с предателския бригаден командир, архидиоцелът бе арестуван, а ректорът изследва останките от Южната планина – за да открие следи от Бог Крезимир. И кой управлява Адро тогава? Рикар си изкиска. Оставаме аз, съдържателя и председател Ондраус. Не особено благородна група. Истината е, че за момента положението в Адро е стабилно. Тамаси и хората му се грижат за мира. Само, че това няма да трае вечно. Трябва да мислим за бъдещето още в началото Революционният съвет беше взел решение веднага под свалянето на Мануч да установим демокрация, за да могат хората сами да избират своите управници. Ще разделим страната на окрази, като всеки ще бъде ръководен от посочен чрез гласуване губернатор. Самите губернатори ще се събират в столицата, за да вземат решение за държавната политика отново чрез гласуване. Като министерство, което не е оглавено от крал. Точно така потвърди Рикар. Разбира се, трябва да има човек, който да заеме позиция, подобна на краля. Таниел присви очи. Не виждам как Тамас би одобрил подобно нещо. Няма да го наричаме крал, разбира се. И той няма да разполага с същинска власт. Ще служи като представително лице. Просто една личност, в чието лице народът да съзира водач и да се обръща към него за насока макар всичко да зависи от губернаторите. Ще го наречем народен министър председател Спомням си как роялистите предложиха на Тамас абсолютно същата идея. Той е отхвърли. Но в този случай имаме одобрението му, каза Рикар. Повярвай, никой от нас не желая да влиза в конфликт с него, още по-малко по такъв открит начин. Ключовото тук е, че човекът, заемащ поста на премьер, ще бъде сменен на всеки три години. Вече сме разработили цялата процедура в подробности, остава само да я задействаме. Таниел се досещаше за следващото развитие на разговора. И ти възнамеряваш да се кандидатираш за този пост. Разбира се. Защо? Рикар всмука смука продължително от пурата си и издише дима през ноздрите си. Синкавите струйки отново насочиха мислите на Таниел към малата. Можеше да почувства как блажения Дим го мамеше към себе си. Народният министр-председател няма да разполага със собствена власт, но погледите на всичките девет държави ще бъдат насочени към него. Името му завинаги ще остане в историята. Рикар въздъхна. Аз нямам деца. Бил съм напускан, той започна да отброява на пръсти от шест съпруги и то всеки път заслужено. Името е единственото, което ми е останало. Искам да бъде запомнено от всеки, посегнал към адранските учебници до края на времето. Таниел пресуши чашата си. Долните слоеве на бирата бяха натрупали горчилка, която веднага му напомни за дните в атраста и преследването на тамошните привилегировани. А аз къде се вписвам във всичко това? Аз съм един обикновен войник, прострелял Бог, в чието завръщане никой не иска да повярва. Ти. Рикар отметна глава назад и се засмя. Таниел не виждаше нищо смешно. Извини ме, продължи той, докато бършеше очи. Ти си Таниел двустрелни, герой на два континента, войник, убил повече привилегировани от всеки друг в историята на девете. Ако се вярва на вестниците, ти собственоръчно си удържал рамензит срещу половин милион кезианци. Не бях сам, промърмори Таниел замислен за мъжете и жените, които бяха умирали пред очите му на онази планина. Само, че така го вижда народът. Хората те обожават. Обичат те дори повече от Тамас, а той е любимецът на Адро още откакто собственоръчно спаси горландските кампании преди десетилетия. И какво точно искаш от мен? Да подкрепя кандидатурата ти? Бога ми, не, отвърна Рикари, протегна празната чаша към бармана. Искам да се кандидатираш за мой заместник. Ще станеш един от най-известните хора на света. Глава 7. северо-источната част на Адопещ имаше един участък от Самаилския квартал, останал неизгорен, след като фелдмаршал Тамас бе позволил оплечкосването на благородническото имущество, последвало екзекуцията на Мануч. Ставаше дума за няколко пресечки магазини и дюкяни за най-благородна клиентела. Носеха се слухове, че по време на размириците собствениците на тези предприятия издигнали собствени барикади и сами отблъсквали бунтовниците. Днес, пет месеца подир преврата, някогашният търговски център на богатите се беше преориентирал към средната класа. Цените бяха смъкнати, но качеството оставаше същото и жителите на столицата не се колебаеха да прекусяват половината град, за да се наредят на опашка за услугите на обощари, пекари, шивачи и бижутери. Адамат дойде рано сутринта, преди появата на големите тълпи и намери шивача, който бе закупил къщата на Ветас. Инспекторът се настани в едно малко кафене срещу ателието, поръча си закуска и зачака партньора си. Не му се наложи да чака дълго. Той стана от масата, пресече улицата и дискретно пое редом до Сусмит. Проследиха ли те? Попита Адамат. За негова чест, Сусмит почти не трепна. Хиляди ями, изруга боксьорът. Не те познах. Това е идеята. Адамат беше боядисал косата си сива. Пудрата, покриваща лицето му, караше кожата му да изглежда сбръчкана, с което прибавеше още 20 години към вида му и освен това той се преструваше на куц. Облягаше се тежко на нов бастун със сребърна дръжка. Сакото и панталонът му бяха от най-скъпите, наложи му се да събере няколко дълга, за да се уреди с тях. Планът изискваше от него да влезе в ролята на заможен благородник. Сусмит поклати глава. Никой не ме следи. Напоследък съм се покрил. Добре, каза Дамат. Как се чувстваш? Ужасно. Проклета лекуваща чудачка. И все пак напукне изреченото. Сусмит изглеждаше по-добре. Само преди пет седмици го бяха простреляли двукратно и го бяха наръгали. Беше оцелял по чудо. Щеше да се възстановява дълго и мъчително, ако не беше щедростта на рикър. Влез в Ейонова кафене, посочи Адамат. Поръчи си закуска и седни с лице към ателието от среща. Той посочи магазина на Шиваче. Аз ще вляза да поразпитам. Колкото и да му се искаше да посети Шиваче заедно с Усмит, в случай, че това не се окажеше същинска Шивачница и вътре заваряше от хората на Ветас, боксьорът беше от хората, които човек никога не забравя. Огромният му ръст би го издал под всякаква дегизировка. Нямаше смисъл Адамат да го взема със себе си без нужда. Адамат прекоси улицата и влезе в ателието. Краткият оглед му позволи да забележи, че този шивач е посветен главно на скъпите облекла. Манекени, разположени на ключови места, демонстрираха разнообразие, вариращо от домашни халати и вечерни сака до одеяния, каквито би носил някой херцог на прием. Из цялото ателие се носеше уханието на мента, която собственикът използваше за да прикрие миризмата на съхраняваните тук платове. Мога ли да ви помогна с нещо? Шивачът пристъпи вътре от към задната стайчка. Беше тъмнокож деливанец, дребен мъж с дълги опитни пръсти. Носеше очила с тънка рамка, а върху жилетката му блестяха най-разнообразни игли. Вие ли сте Хаим? осведоми се Адамат. Постара се да придаде на гласа си звученето типично за жителите на заможните предградия. Същият, с кратък поклон отвърна шивачът. Предлагаме сака и пълни комплекти. Сега ли ще желаете да ви вземем мерки? Не съм дошъл да купувам дрехи, каза Адамат. Той се престори, че оглежда манекените. Поне не днес. Ха им сключи ръце зад гърба си. Дошли сте по някаква друга работа. Адамат измъкна документ от джоба на сакото си и го разгърна. Моите работодатели проявяват интерес към закупуването на определен имот, каза той. Регистрите посочиха, че собственикът сте вие. Шивачът го изгледа с неподправено объркване. Но аз не притежавам никакви имоти. Искате да кажете, че не сте закупували склад на улица Донави преди около две години. В пристанишния квартал не, аз. Хаим неочаквано замълча и потупа брадичка с пръст. Да, така е. Един мой клиент ме помоли да закупя мястото и в последствие да го прехвърля на негово име. Искаше да го направи тихо малко. Нещо относно това пресата да не научи за придобивките на работодателя му. Сърцето на Адамат трепна. Много малко бяха организациите, които биха се озовали сред вестникарските заглавия само заради покупката на имот. И сред тях попадаше брудано горландската търговска компания. А нейният ръководител беше лорд Кларемон, работодателят на лорд Ветас. Бихте ли ми казали името му? Поинтересува се Адамат. Измъкна от джоба си писалка и се приготви да записва. Хаим го погледна разкаяно. Съжалявам, но клиентът ми настоя за пълна поверителност. Моят работодател много би искал да закупи въпросната постройка, обясни инспекторът. Сигурен съм, че бихме могли да уредим нещо. Той измъкна от джоба си чекова книжка. Не, не, отвърна шивачът. Съжалявам, не става дума за пари. Аз съм човек, който държи на думата си. Адамат въздъхна тежко. Не се съмнявам. Той прибра чековата книжка и писалката и взе шапката и бастуна си. Задържа се за момент, преструвайки се, че отново оглежда манекените с интерес. Погледът му се спря на един и той почти се задави точно такова сако бе носил лорд Ветас по време на последната им среща. Виждам, че имате набито око, казаха им и веднага се отправи към манекена. Този модел е изискан и много стилен. Би ви стоял чудесно. Адамат усети как пулсът му се забърза. Тайнственият клиент, използвал Хаим за свой посредник, несъмнено трябваше да е ветас. Но ако шивачът се досетеше, че е установил тази връзка, Щеше да стане подозрителен. Не, не мисля, че е в мой стил. Но какво говорите, настояваше Хаим. Тази кройка прави човека да изглежда по-строен и насочва вниманието към лицето му. Мога да направя цял костюм, който да го допълва. Адамат се престори, че размишлява над предложението. Личеше, че сакото е било кроено по мярка. Можеше да види, че на едно място на гърба дрехата е била кърпена, и осъзна, че това вероятно беше не е просто подобен модел, а самото сако на Ветас. Размерът ми изглежда подходящ. Да, може ли да го взема още сега? За съжаление, не. Точно това сако е вече закупено. Клиентът ще си го прибере след няколко дни. За вас бих могъл да ушия ново до. Шивачът се замисли. Една седмица. Още сега ще ви взема мерки. Адамат много значително се потупа по джоба. Не нося собствената си чекова книжка, а само служебната. Няма да мога да платя днес. Веднага се вижда, че сте сериозен човек, казаха им. Достатъчно е да оставите адреса си. Адамат не разполагаше с готов адрес, който да му даде. Не искаше да рискува нещо от това да достигне до лорд Ветас. Този риск и сега беше достатъчно висок. Тъй като Хаим можеше да спомене пред лорда за интереса, проявяван към неговото сако. Адамат извади джобния си часовник. След по-малко от час имам служебен ангажимент, каза той. Трябва да стигна на време. Ще дойда в началото на другата седмица, за да ми вземете мерки. Хаим посърна. Един добър търговец никога не пропуска да се здобие с гаранция за бъдеща покупка. Щом така ще ви е най-удобно. Така ще е. Ще се върна, не се притеснявайте, увери го Адамат. С припряна крачка той се върна в кафенето при чакащия Сусмит. Някакви следи от ветас или хората му. Боксьорът поклати глава. Да вървим, каза Адамат. Още не са ми донесли закуската. Адамат се огледа, за да се увери, че шивачът не е останал до витрината на магазина си и едва след това седна до приятеля си. Шивачът не е замесен пряко, обобщи инспекторът. Закупил е мястото, за да го препродаде на свой клиент. Мисля, че този клиент е Ветас. В ателието видях същото сако, което той носеше при последната ни среща. Дори кройката съвпадаше. Сигурен ли си? Аз не забравям, нали помниш? Адамат потупа отстрани по главата си. Да, кройката е абсолютно същата. За съжаление, Шивачето отказа да ми даде името на Ветас или адреса му. Задънена на улица? Не точно. Ветас или по-вероятно един от хората му ще дойде да прибере сакото в близките няколко дни. Било е донесено в магазина, за да го закърпят. Ще поставя шиваче под наблюдение, ще проследя човека, който ще вземе дрехата и така ще открия дома на Ветас. От мен какво ще искаш? Закуската на Сусмит пристигна. Четири яйца на очи с истинско козе сирене от нови. Боксьорът посрещна храната с широка усмивка и започна бързо да яде. Нищо, отвърна Адамат. Не мога да рискувам да те разпознаят. Аз мога да се дегизирам, но не и ти. С усмит и сумтя и възрази с пълна уста. Не мога да те оставя да го следиш самичък. Адамат отлично знаеше какъв е рискът. Ако вет аз или човекът който дойдеше да прибере дрехата, забележеше Адамат, с него беше свършено. Но пък в подобна деликатна работа с Усмит само щеше да пречи. Дори и ако останеше неразпознат, ръстът му го правеше далеч от подходящ за следенето на някого. Ще се справя сам, заключи Адамат. Тамас лежеше прикрит от високите треви на хълма и през далекогледа си разглеждаше кезианската армия, подготвяща се да нападне Бутфил. Хладната роса на Адранските планини се просмукваше в униформата му. Днес облачната покривка се беше спуснала ниско и диплеща се мъгла прилепваше към равнините отвъд Бутфил. Въздухът бе натежал от влага. Това щеше да създаде проблеми с Барута и за двете страни. Но тогава Тамас погледна към Бутфил и забеляза лъч светлина, прозъртащ иззад облаците, за да озари града и да прочисти въздуха. Несъмнено благодарение на Михали свидетелство за неговата индиректна подкрепа. А те щяха да се нуждаят от всяка частица от помощта му. Тамас отново насочи далекогледа към кезианските сили. Дъхът заседна на гърлото му при вида на противниковите редици, вълни от кафеникави униформи с зелени кантове, които сякаш нямаха край. Опитът му позволи да определи бройката им само с един бегал поглед. Най-малко 120 000. И това бяха само пехотинците. Противникът щеше да изпрати най-напред новобранците си. Това пушечно месо щеше да има за цел да проучи точно колко е силна отбраната на града. Пет, може би десет хиляди души, щяха да наводнят полята, да потъпчат още влажната трева и в крайна сметка да рухнат мъртви, покосени от картеч. Подире им щяха да тръгнат по-опитните войници, оформящи гръбнака на штурма. Техният напор щеше да продължи да тласка новобранците напред, пък дори и свърха на щиковете. Обвити в магия пазители, щяха да придружават предните позиции на втората ударна вълна. Тамас намираше тези методи за глупави, а лакезианските пълководци винаги бяха предпочитали многолюдния штурм, независимо колко животи им костваше пред хитруването. Можеше и да се получи. Втората ударна вълна бе ключова. Тък му нея трябваше да сломят бранителите да убият пазителите и да обърнат ветераните в бягство. Щеше да е трудно да спрат такъв многоброен противник. Но не и невъзможно. Точно тук идваха наред 7 и 9 бригада. Щом врагът подемеше същинската атака, Тамас щеше да заповяда на бойците си да нападнат във фланг. Без значение от числеността на една тълпа, хората щяха да се разбягат, ако настъпеше паника. Кезианците се бяха възползвали от нощния мрак, за да изтеглят напред урадията си. Долата непрекъснато обстрелваха крепостните стени на Бутфил, където тежката артилерия на Хиланска се отзоваваше в отговор. Със свит стомах Тамас наблюдаваше как вражеската пехота се строява на няколко стотин метра зад артилеристите си. Това са много хора, сър, обади се намиращият се до него Олем. Изключително много, съгласи се Тамас. Притеснение ли долавяше в гласа на телохранителя си? Ако беше така, фелдмаршалът не можеше да го вини. Подобни пълчища биха смутили всеки го. Мислите ли, че ще успеем да ги отблъснем? Най-добре да го сторим, иначе. Но кавалерията ще помогне. Имаме само 200 коня, каза Олем. Достатъчно е врагът да реши, че разполагаме с цяла конна бригада. Нашата роля тук е да всеем паника, след което да започнем сечта, а не обратното под прикритието на нощта хората на Тамас бяха успели да преведат 200 коня през подземията. Човек не можеше да не се възхити от работата на сапьорите. За съвсем кратко време те бяха успели да разширят проходите достатъчно, за да позволят превеждането на 10 000 войници и един конен взвод само в рамките на една нощ. Истинската победа на нощта обаче беше успешното пренасене на шесте полеви урадия. Те бяха малки, с 6 фунтови снаряди, и много подвижни. Тяхното присъствие щеше да породи у врага впечатлението, че има насреща си цяла войска. В мислите си Тамас виждаше поле сражението след края на битката. Неговите сили щяха да успеят да обърнат врага в бягство, но не и да го преследват продължително. Щяха да погинат десетки хиляди кезианци, само че техните офицери не отдаваха значение на жертвите, дори и след разгром, те пак биха разполагали със стотици хиляди. Не, значението на този сблъсък се криеше в прекършването на вражеския дух. Кес не можеше да си позволи ново поражение от мащаба на това край Рамензит. Шпионите на фелдмаршала вече докладваха за наличието на неодобрително марморене в двора на Ипил. Ако тази искра успееше да се разпали повече, съществуваше вероятност самите Ипилови войски да се обърнат срещу него макар подобен е развой да изглеждаше твърде благоприятен, че да се надява на него. Пехотата им е готова за настъпление, сър, обади се Олем. Тамас се върна в настоящето. Беше лоша поличба да размишлява над победата в самото начало на битката. Плановете му вече бяха изготвени. Ако да действително победеше, щеше да пристъпи към изпълнението им. Но не и сега. Дай знак на хората да се подготвят. Мястото на отдалечилия се олем бе заето от влора. Твоите хора заеха ли вече позициите си? Попита Тамас. Имате предвид хората на Андрия, сър? Огорчението в гласа и бе осезаемо. За тази битка фелдмаршалът бе поверил командването на барутната кабала на Андрия, което дразнеше Влора. Тамас потисна собственото си раздразнение. Кога щеше да разбере, че макар да бе талантлива, все още не е натрупала необходимия опит за да командва. Моите барутни магове, търтита аз На позиция ли са? Да, сър. И сте отбелязали местоположението на всички вражески привилегировани? Стоят в Тила, обясни Влора. Смятат, че ние ги дебнем от градските стени, затова се държат на разстояние. Тук обаче са в обсегани. Щом дадете заповед за атака, ще се погрижим за тях. Отлично. Заеми позицията си. Без да каже нищо повече, Влора запълзя обратно. Тамас погледна през Рамо, за да проследи отдалечаването й. Всичко е готово, сър. Олем изкачи хълмът и чешком и се хвърли на земята до Тамас. Само дето бързахме. Сега ще трябва да чакаме. Тогава телохранителят забеляза погледа на фелдмаршала. Все още ли ви се иска да я зашлевите, сър? Тамаз го изгледа кисело. От кога хората му бяха започнали да разговарят така свободно с него? Не! Изглеждате я досън, сър. Тя все още има на къде да се развива. Предимно съм тъжен. Ако нещата бяха протекли различно, сега Влора щеше да е моя снаха. Тамас въздъхна и отново повдигна далеко гледа си. А Таниел нямаше да е ходил на онази проклета планина и да лежи в кома. Гласът на Олем беше тих. Но тогава нямаше да простреля крезимир в окото и да ни спаси, сър Тамас по тропа с пръсти подалеко гледа. Телохранителят му беше прав. Разбира се, промяната на едничко събитие в историята носеше след себе си съвсем различен развой. В момента го тревожеше нуждата да намери начин да извади сина си от комата. И как да опази тялото му до настъпването на този момент? Сякаш прочел мислите му, Олем каза. Всичко с него ще бъде наред, сър. Наглеждат го едни от най-добрите ми хора. Тамас искаше да се обърне към Олем и да му благодари за подкрепата. Но сега не беше времето за тревоги и сантименталности. Редиците им започват да настъпват, каза Фелдмаршалът. Погрежи се хората ни да не издадат присъствието си преждевременно. Не искам кезианците да разберат за нас, преди да е настъпил подходящият момент. Няма да се издадат, уверено заяви Олем. Ти по-добре се увери в това лично. Олем се оттегли да провери бригадите, с което предостави на Тамас няколко безценни мига у на върха на хълма. Съвсем скоро щеше да рукне познатият поток от вестоносци, жадни за нови нареждания. Тамаз затвори очи и изрисува в мислите си поле сражението от птичи поглед. Кезианската пехота настъпваше към Бутфил под формата на полумесец. С напредването си вражеските редици щяха да се сгъстят, за да се нагодят към особеностите на терена и за да запълнят пролуките, които покосените от адранската артилерия техни другари щяха да отворят. Около хиляда кезиански конници изчакваха на северния път – когато пехотинците превземеха града и отвореха вратите му, те щяха да препуснат към вътрешността му. Останалите кавалеристи лагеруваха на две мили от бойното поле. Повечето дори не бяха въседнали конете си. Очевидно смятаха, че днес няма да бъдат необходими. Още по-назад бяха разположени кезианските резерви. На пръв поглед тяхната численост будеше ужас, ала подробният оглед и сведенията на тамасовите шпиони придаваха съвсем друга светлина на нещата. Тези хора бяха доведени главно за ефект. Само един на всеки петима имаше мускет. Униформите им не им бяха по мярка и бяха в различни цветове. Тамас поклати глава. Кезианците разполагаха с повече хора, отколкото с оръжие. Запасняците щяха да се разбягат само при вида на неговите бойци. Отсеченият ритъм на вражеските барабани отекна из планините и Тамас почувства как земята се затресе, щом множеството на кезианската пехота поде на стъплението си. Той насочи далекогледа си към градските стени. Тежката артилерия, до този момент, намирала се в престрелка с кезианските полеви оръдия, удвои усилията си, щом стената от пехотинци започна да се приближава. Тамас можеше да види войници от втора бригада върху стените. Сините им униформи бяха ясно различими, дисциплината им непоклатима. Кезианската пехота достигна бойното поле и артилерията започна да отваря пролуки в редиците им. Празните места бързо биваха запълнени и кафяво-зелените униформи продължаваха да настъпват напред, като на всеки десетина крачки оставяха по стотина мъртви от другарите си. Миризмата на Барут достигна до Тамас, донесена от вятъра и той вдиша дълбоко, наслаждавайки се на серистата горчилка. Изправи се на крака и даде знак на своя сигналист. Долу на полето кезианските запасняци се раздвижваха, за да заемат позиция зад пехотата. Тамас се наваси. Редовните войници сами по себе си бяха достатъчни за завземането на града. За какво им бяха резервите? Фелдмаршалът почувства студени тръпки надолу по гърба си. Кезианците смятаха, че ще превземат града още днес. След като пехотата завземеше стените, запасняците щяха да влязат вътре, за да започнат да насилват, грабят и опожаряват. Тамаз ги беше виждал да правят същото и в горла. Ако преодолееха стените, щеше да последва невообразим ужас. Кезианските офицери бяха оптимисти да смятат, че ще успеят да сторят всичко в рамките на един ден. Тамас не можеше да го допусне. Готови нареди той. Сигналистът веднага раздвижи флагчето си, за да предаде нареждането. Тамас можеше да види нетърпението по лицето на мъжа. Седма и девета бригада бяха готови. Те горяха от желание да се врежат във врага. Тамас почувства как кръвта му кипва. Почакай! Почакай! Тамас премигна. Това пък какво беше? Фелдмаршалът повдигна далеко гледа. В равнината непосредствено пред града забеляза десетки уродливи бойци да тичат към стените. Те носеха тъмни палта и бомбета. Пазители. Но тези пазители. Тамас преглътна. Никога не беше виждал някой да тича толкова бързо. Дори и някой от техния подсилен с магия вид. Те изминаха последното разстояние до стените със скоростта на най-чистокръвните състезателни коне. Фелдмаршалът видя как офицерите на стените крещят заповеди. Мускети откриха огън. Нито един от пазителите не рухна. Те достигнаха подножието на стените и се закатериха стремглаво по тях като същински насекоми. Само след секунди вече се намираха сред артилеристите и размахваха саби и пиштови. Пиштови! Пазителите не използваха пиштови се известна беше непоносимостта на привилегированите към Барута, а именно те създаваха тези чудовища. Малки експлозии разтърсваха върха на градските стени. От укреплението падаха тела и едно по едно оръдията замлъкваха. Тамас се улюля. Какво ставаше? Как така тези пазители бяха успели да преодолеят стените с такава лекота? Той сгъна далеко гледа си с ядно движение. Без уръдията, които да я държат на страна, вражеската пехота лесно щеше да завземе стените. С липсата на артилерията, която да ги заплашва в гръб, те щяха необезпокоявано да се обърнат и да се изправят срещу бригадите на Тамас. «Да дам ли сигнал за настъпление, сър?» – попита сигналистът. «Не?» – отвърна Тамас. Думата излезе като задавен вик. Той продължи да наблюдава, докато пехотата достигаше подножието на стената. Появиха се първите стълби и по времето, когато кафяво зелените униформи достигнаха върха на стената, Тамас не можеше да види и един останал адрански войник. Пазителите ги бяха избили до крак. Сър! Олем се появи до него. Той вдигна собствения си далекоглед. Какво? Какво стана? В гласа му Тамас можеше да долови същото смайване, което изпитваше и самият той. Пазители! През зъби отвърната мас. Идеше му да плюе, но устата му беше твърде пресъхнала. Скоро към двамата се присъединиха офицерите на 7 и 9 бригада. Всички гледаха към бойното поле. Кезианската пехота залястените. Няколко минути по-късно портите на града бяха разтворени. Вражеската кавалерия препусна по пътя. Трябва да нападнем, сър, каза един майор, чието име Тамас не можеше да си спомни. Чул одобрителното мърморене на останалите, Тамас рязко се извърна. Това би било самоубийство, каза той. Гласът му се пречупи. Бутфила е изгубен. Все още не е късно да им изтръгнем победата. Обади се друг. Тамас кръцна с зъби. Беше съгласен с тях. За Бога беше съгласен с тях. Може би, каза той. Вероятно бихме могли да разгромим задните им редици бихме могли да унищожим запасняците и да подпалим лагера им. Но това би ни оставило уязвими сред откритата равнина, лесни за обкръжаване и отрязани от подкрепление. Отговори му мълчание. Тези офицери не бяха страхливци, но не бяха и глупави. Разбираха, че е прав. Тогава какво ще правим? От към града отекна експлозия. Някъде от към западната колона изригна облак дим и прах. Тамас се провикна към разузнавачите да проверят тунелите, но вече му беше ясно какво се е случило. Катакомбите, някой ги беше взривил, отрязвайки обратния път на Тамас и хората му. Отново бях предаден, прошепна той. На висок глас добави, оттегляме се. Ще загърбим планините. Започна да преравя памета си за най-близкия от проходите на планинската стража. Прекарването на 10 000 бойци, през който и да е от тях, щеше да е кошмарно. Продължаваме към прохода при Алватион. Предайте на хората си. Генерал Кетал от 9-та бригада го улови за ръката. Алватион, повтори той. Ще ни отнеме повече от месец, за да го достигнем. И то с ускорен ход. Може би два, каза Тамас. При това ще бъдем преследвани. Погледна към Бутфил. От града се издигаше дим. Но нямаме избор. Стомахът му се преобърна. Немалко от бойците му имаха близки и роднини в града. Кезианците щяха да го опожарят същите техники за сплашване, които бяха използвали и в горла. Хората му щяха да го ненавиждат за това, че изоставяше града, докато той гореше, ала този ход оставаше единствената им надежда за оцеляване. Тама се зарече да ги върне Фадро. И да ги отведе до възмездие. Глава 8. Адамат изчакваше няколко магазина по-надолу от Чивашкото ателие. Седеше под навес, разгърнал вестник пред себе си. Днешната дегизировка му придаваше вид на млад мъж, слъскава и прилежно вчесена на една страна, черна коса, точно по последната мода от градските кафенета. Носеше изгладени кафяви панталони и риза с навити до лактите ръкави в коляното му почиваше подходящо кафяво сако. Сутринта, преди да излезе, набързо бе нанесъл китов балсам от Дортмот, който бе придал на кожата му младежко излъчване. Черни мустаци и очила с цветни стъкла прикриваха лицето му. На тръба на вестника Адамат наблюдаваше потока от минувачи, движещи се между магазини и кафанета. Трети ден наблюдаваше ателието на Хаим. Вече беше почти три часа, а още не беше зърнал лорд Ветас. Беше избрал съвършената позиция за наблюдение. От мястото си виждаше не само входа на ателието, но и благодарение на витрината. Всичко случващо се вътре. Клиенти идваха и си отиваха. Повечето бяха мъже. Към два и половина дойдоха трима здравеняци. Адамат беше сигурен, че са хора на Ветас, ала те си заминаха няколко минути по-късно – а сакото на Ветас продължаваше да стои върху манекена. Адамат хвърляше по някой друг поглед на статиите във вестника. Сраженията при Бутфил продължаваха, макар че, тъй като новините бяха на 3 или 4 дни, до сега можеше да се е случило всичко. Вестникът съобщаваше, че неочаквани финансови затруднения принудили Лейди Винцеслав да разпусне две от осемте бригади на крилете на Адом. От това нямаше да излезе нищо добро за войната. Четири други бригади бяха разположени на север от Бутфил, а последните две стояха в готовност край димящите останки на Южната планина, в случай, че врагът опита да настъпи от тази посока. Точно когато Адамат се зачете в статия за ефекта на войната върху държавната економика, някакво движение пред магазина на Хаим привлече вниманието му. Той повдигна очи тъкмо на време, за да види как нечия Рокли изчезва отвъд прага. Миг по-късно посетителката се появи зад витрината и започна да разговаря с шивача. Тя беше млада, с кестеняви кадрици. Надали беше на повече от 18-19 години, но въпреки младостта си, не можеше да бъде сбъркана за девойка от простолюдието. Стоеше изправена, с гордо вдигната глава, а червената и вечерна рокля беше кроена по нейната фигура. Хаим се обърна към сакото на Ветъс и го посочи размаха ръка нагоре и надолу по дължината му, след което махна към долния ъгъл, където Адамат бе забелязал кърпеното. Жената кимна и им свали дрехата и се зае грижливо да я опакова. Младата жена излезе на улицата миг по-късно, понесла кафява котия под мишница. Тя се огледа и Адамат трябваше да устои на потика да подири укритие иззад зад страниците на вестника. Дръж се естествено, напомни си инспекторът. Лицето и не му изглеждаше познато, което означаваше, че и тя не го е виждала преди. Непознатата се отправи на запад. Адамат се изправи, прибра вестника под мишница и взе бастуна си. Започна да я следи от почтително разстояние. Номерът беше да се задържи достатъчно надалеч, за да не бъде забелязан, но и достатъчно близо, така че да не я изгуби, ако направеше внезапно отклонение от маршрута си от значение беше и дали тя подозира, че я следят. Адамат не мислеше, че е така, но човек никога не можеше да бъде прекалено предпазлив. Той очакваше, че след някоя и друга пресечка жената ще поръча карета. Беше облечена като дама в тази вечерна рокля, а и й бяха с висок ток, неподходящи за дълги разходки. Но тя продължи по улицата и зави на северо-запад, като крачеше бавно. Веднъж дори се спря пред една улична сергия, за да си купи плодов сладкиш, след което продължи по пътя си. Сви в една тиха уличка в заможната част на града, известна предимно с финансовите учреждения в центъра си. По самата улица минаваха малко пешеходци, което тревожеше Адамат. В даден момент щеше да стане забележим, а това беше последното нещо, което искаше. Той изостана още 40 на крачки, преди да завие на свой ред. Точно на време, за да види как жената изчезва в една голяма триетажна къща. Домът имаше широка фасада с входна площадка до сами улицата. Стените бяха от бяла тухла с сини кепенци на прозорците. Къщата беше доста голяма, от типа, които биваха строени, за да приютят по няколко семейства от нарастващата средна класа. Ако не ставаше дума за Лорд Ветес, Адамат не би обърнал никакво внимание на тази къща. Думът изглеждаше прекалено обикновен и неприкрит. Дали пък не беше допуснал грешка? Може би това сако не принадлежеше на Ветас. Може би бе наблюдавал грешната дреха през витрината на Хаим. Може би жената бе забелязала, че е следи и нарочно го бе довела на погрешно място. Адамат изруга тихо. Имаше прекалено много неизвестни. Той поезбавна, протяжна крачка надолу по улицата, преструвайки се, че се възхищава на обграждащата го архитектура. Приближи се по-близо до къщата и запечата в памета си номера и името на улицата. Възползва се и да плъзне поглед край всеки от прозорците. Несъмнено вет аз би поставил поне един съгледвач, ако това беше неговата главна квартира. Нищо. Адамат се опита да не се съсредоточава върху разочарованието си, но абсолютно нищо не сочеше, че този дом принадлежи на Ветас. Щеше да му се наложи да провери регистрите. Точно когато подминаваше последния прозорец, Адамат зърна отвъд него лице. Беше шестгодишно момче, което разглеждаше минувачите по улицата. То помаха на Адамат. Адамат отвърна на поздрава му. Не, това не можеше да е домът на Лорд Ветас. Каква полза би имал той от едно малко момче? Освен ако лордът нямаше син. Не, това изглеждаше малко въроятно. Момчето по нищо не приличаше на Ветас. Повереник? Не. Ветас беше шпионин на лорд Кларемон. Не би държал повереник. Може би още един заложник. Това вече изглеждаше по-вероятно. Адамат продължи надолу по улицата. Щеше да вземе следващата карета и да се върне, за да наблюдава къщата. До този момент тя оставаше единствената му следа. Той се качи в една карета и зае мястото си, когато осъзна, че подира му се качва още един пътник. Беше метач с зацапани лице и дрехи от дългия работен ден под слънцето. «Извинете!» – поде дамат. Тогава зърна пистолета в ръката на метача. По гърба му изби студена пот. «Какво искаш?» – попита той. «Парите!» – израмжа мъжът. Адамат си отдъхна. Ставаше дума за най-обикновен обир. В първия момент бе решил, че някой от хората на лорд Ветас го е разпознал. Инспекторът измъкна бавно портмонето си и го подаде на крадеца. Нямаше да му свърши кой знае каква работа. Вътре имаше само 50 крана във формата на банкноти. Нямаше нито чекове, нито документи. Крадецът прегледа съдържанието на портмонето с едната си ръка, без да сваля оръжието си. Само след секунди мъжът щеше да се махне от копето и да изчезне сред следобедните тълпи. И все пак, що за човек си позволяваше да граби в тази благопристойна част на града, и то в късния следобед, Адамат понечи да каже нещо. И тогава се сети, че е виждал детето и преди. Това беше синът на Херцог Елдамис. Роялистите бяха водили малка война с Тамас в центъра на града, възнамерявайки да провъзгласят детето за наследник на екзекутирания мануч. Адамат си спомняше момчето от една работа, която бе свършил за семейство Елдамис преди около година. Крадецът вдигна очи от портмонето. Това не е достатъчно, каза той. Моля, пистолетът се превъртя в ръката на мъжа и последното, което Адамат зърна, беше дръжката на оръжието, политаща към лицето му. Когато Таниел се събуди, откри Фел край хамака си. Отново се намираха в свърталището за пушене на мала. Във въздуха се дипляше дим, но не от мала, а от ароматизиран тютюн. Череша според аромата. Съгълчето на окото си успя да види, че Фела е захапала къса лула. Жена, пушеща лула, не беше гледка, която Таниел бе виждал често. Повечето жени които познаваше, предпочитаха фатрастанските цигари. Подсекретарят на профсъюза беше красива жена. Чертите й бяха твърде сурови за вкуса на Танил. С пристегнатата си назад коса и изпитото си лице му напомняше за една някогашна негова говернантка. Задържа полузаслонение си поглед още няколко мига върху нея, опитвайки да отгатне мислите й. Не изглеждаше да е забелязала, че е буден. Тя наблюдаваше нещо в другия край на помещението. Таниел се опита да проследи погледа й. Капоел! Разбира се, тя седеше до стълбите и оформяше восъчна фигурка с пръстите си. Торбата й стоеше в скута. От време на време тя повдигаше очи към другата жена. Изработваше кукла. Нафел! Дали го правеше, защото виждаше в нейно лице заплаха? или просто бе придобила навика да изготвя по една фигурка за всеки, когато срещнаха. В случай, че ставаше дума за последното, скоро нямаше да й остане място в турбата. От изминалите четири дни той пазаше на ясни спомени. Опита се да повика памета си, ала намираше единствено дим от мала и таванът на кин. А преди тях. Рикар Тамблар го беше поканил за свой заместник – това означаваше Таниел да започне да се занимава с политика. А Таниел мразеше политиката. Със собствените си очи беше видял домогванията на меркантилния фатрастански елит до властта, докато войната им за независимост вървеше към успех под молностите, сплетните. Рикар твърдеше, че тук нямало да има нищо подобно. Рикар твърдеше, че всичко щяло да става пред очите на народа и че хората ще избират своите управници. Но на Рикар, подобно на повечето политици, не можеше да се вярва. Това предложение обаче не можеше да оправдае четиридневен наркотичен унес. Какво би накарало Таниел да се върне в тази дупка и? А. Та. Рикар бе споменал нещо относно намерението си да уведоми фелдмаршал Тамас, че Таниел е буден и е добре. Таниел така и не бе успял да го накара да разбере, че подобна вест би накарала Тамас да изиска незабавното му присъствие на фронтовата линия. Таниел се опитваше да се убеди, че това е добре. Беше полезен. Можеше да се върне там и да помогне в защитата на отечеството си. Като убива. Единственото, в което изглежда, го убиваше. Та нали беше убил и Бог? Не, че някой го вярваше. Той се размърда в хамака като протегна ръка към лулата и огромното лепкаво топче, оставено му от кин. Но малата я нямаше. Буден ли сте вече? Каза Фел и отмести очи от Капоел. Таниел се надигна. Провери джоба на куртката си. Все още имаше куртка, това беше добре. После в панталона си и накрая започна да опипва дъното на хамака. Какво търсите? Попита Фел. По лицето й личеше, че много добре знае какво търси. Къде ми е малата? По думите на Кин сте я допушили някъде през нощта. Фел подхвърли нещо в устата си и се разнесе звук от хрущене. Кашу, попита тя и протегна в уния, направена от стар вестник. Таниел поклати глава и надникна в чашката на лулата си. Нищо. За всеки случай огледа и пода. Онзи крадлив горланец трябва да си я е прибрал. Имах достатъчно за седмици. Известно ми е колко бързо пушите, изтъкна Фел. Затова не смятам, че Кин ви е измамил. Той много добре знае откъде идват парите. Таниел се навъси. Откъде бяха дошли парите? Той вдигна поглед към Фел. Ах, да, точно така. Рикар, знаете ли, заговори отново Фел, в пушалнята на Рикар можете да намерите много по-висококачествена мала хамаците са копринени и развлеченията са далеч по-добри от дъщерята на Кин. Таниел почувства как стомахът му се свива и се отпусна в хамака. Дъщерята на Кин. Той не помнеше нищо. Да не би да съм. Фел свира мене и погледна към Капуел. Тя леко поклати глава. Таниел си отдъхна. Само това му оставаше да спи с дъщерята на горландски продавач на Мала. Какво искате? Обърна се той към Фел. С няколко почуквания по обувката си тя изтръска пепелта от лулата си и я прибра в джоба си, след което хвърли още няколко ядки в устата си. Днес получихме новини от баща ви. Таниел се надигна. Е, няма много заказване. Врагът се подготвял да нападне на следващия ден. Това ще да е било преди три дни. Баща ви възнамерявал да нападне врага, изненадващо с най-добрите си хора. За колко кезиански войници говорим? според слуховете, един милион. Тамас не каза нищо по този въпрос. Най-добрите хора на Тамас означаваше войниците от 7 и 9 бригада. А що се отнасяше до враговете? В битката при Рамензид врагът наброяваше половин милион. Дори и при десетократно преувеличена кезианска численост излизаше, че Тамас се изправя с 10 000 срещу 100 000. Проклет безразсъден глупак! Някак това, че Тамас вероятно щеше да спечели, само влушаваше нещата. О, додаде Фел небрежно. И пита за вас. Таниел и Сумтя. Къде е проклетият ми безполезен син? Нужен ми е на фронта. Нещо такова ли? Интересува се дали сте се възстановили и дали според лекарите присъствието му би помогнало по някакъв начин. Сега вече знам, че лъжете, рече Таниел. Сам аз не би напуснал бойното поле заради никого. Дори и заради мен. Особено не и заради мен. Той много се притеснява за вас. Изпратихме му съобщение, че състоянието ви се подобрява, но не се знае дали е стигнало до него преди началото на битката. Фел отново пъхна ръка в кесията с ядки, с лека усмивка на устните. Но не сте му съобщили, че съм се събудил? Не! Ликар смяташе, че ще се нуждаете от известно време, за да се възстановите. Излизаше, че настояванията на Таниел все пак не са останали нечути. По-вероятно се е притеснявал, че Тамас ще ме повика при себе си веднага, щом научи, че вече не съм налегло. Това също призна Фел. Ама разбира се. Таниел се отпусна в хамака и въздъхна. Чувстваше се изтощен и използван. В негово лице всички виждаха единствено инструмент дъртият негодник Тамас. Той беше прекъснат от отворена стрясък врата. Стълбището се разклати от устрема на младежа и изникнал в подземието. Фел скочи на крака. «Какво има?» – попита тя. Вестоносецът трескаво обхождаше с поглед помещението. Още не можеше да си поеме дъх от усиленото тичане. Рикар вика незабавно при себе си. Фел смачка празната фуния и я хвърли на пода. «Какво е станало?» пратеникът премести поглед към Таниел, сетне към Капоел и накрая обратно към Фел. Изглеждаше сякаш всеки момент ще рухне. Пристигнаха вести от Бутфил. Градът е превзет и опожарен. Фелдмаршал Тамас е мъртъв. Нила седеше край прозореца, отместила завесите едва забележимо и наблюдаваше преминаващите отдолу цилиндри и палта. Бастуни потракваха ритмично по плочките, жени наместваха бонетата си, за да се насладят на слънцето по лицата си. В столицата беше горещо, но жегата не безпокоеше никого. Времето бе прекалено хубаво за това. Искаше и се и тя да е навън и да му се наслаждава. В стаята й беше прекалено задушно, а хората на Ветас бяха заковали всички прозорци в къщата. Въздухът беше натежал и влажен и на Нила и се струваше, че всеки момент ще припадне. Едва вчера Вета си е бе изпратил по задачи в града и слънцето, милвало безпрепятствено лицето й. Беше било толкова прекрасно, че тя едва не бе напуснала града, забравяйки за Ветас и Яков и всички ужасни спомени от последните няколко месеца. Сърцето й се качи в гърлото, когато чу вратата на спалнята да се отваря, но се принуди да не реагира по никакъв начин. Не беше Ветас. Той влизаше от към коридора. Не от вратата към детската стая, където Яков тихо си играеше с малка армия от дървени коне и често се оплакваше от топлината. Нила, призовая глас, трябва да се облечеш. Нила погледна към роклята, положена върху леглото й. Един от главорезите на ветас я донесе преди около час. Красива дълга рокля от бял муселин с висока талия. Беше обточена с алено, което й придаваше лек цвят при подгава деколтето и краищата на късите ръкави. Изглеждаше изключително удобна и много по-прохладна от вечерната рокля, с която Ветасия беше изпратил вчера. Върху нощното шкафче лежеше сребърна варишка с една единствена перла с големината на мускетен куршум и котия с чифт високи до коленете бутуши, за които Нила от пръв поглед можеше да прецени, че ще и станат точно по мярка. Други три туалета, кой от кой по-скъп, висяха в гардероба все подаръци от лорд Ветас. Никога през живота си не бе притежавала толкова хубави дрехи. Роклята върху леглото беше достатъчно семпла, нищо крещящо, но кройката беше перфектна. Един поглед под подгава и бе разкрил инициалите да Х. Мадам Делехарт, най-добрата кроячка в цяла допещ. Роклята струваше повече от цялата годишна заплата на една перачка. Нила, настоя гласът. Обличай се, от скъпите дрехи и бижута и се гадеше. С по-голяма охота би приела даровете на някой демон, отколкото от змия като ветас. Знаеше, че за тези подаръци си има цена. «Няма!» – каза Нила. Нечи и стъпки проскърцаха по дъските. Фая коленичи пред Нила и я хвана за ръката. Двете бяха затворени заедно в това имение вече шести ден, но младата жена все още не знаеше много за жената знаеше, че синът на Фая е затворен в подземието и че тя има и други деца, също пленени от лорда. Знаеше, че Фая би убила Ветас, ако и се отдадеше такава възможност. Или поне щеше да се опита. Нила започваше да се чуди дали изобщо Ветас можеше да бъде убит. Той не приличаше на човек, почти не се хранаше, не спеше и не се напиваше, без значение колко вино погълнеше. Фая задърпа Нила за ръката. Стани, рече тя. Облечи се. Ти не си ми майка, каза Нила. Думите излязоха като ръмжане. Тя би ти казала същото, ако беше тук. Нила се приведе напред. Тя е мъртва. Никога не съм я познавала, както и ти. Може би щеше да ме посъветва да струша този прозорец и да си прережа вените, вместо да се подчинявам на исканията на ветас. Фая се надигна. Умолителната мекота изчезна от лицето й и, и изражението й стана по-строго. Може би. Ако е така, значи е била глупачка. Фая започна да крачи из стаята. Нила беше предположила, че е домакиня, женена за търговец от средната класа. Каква ли полза имаше лорд Ветас от нея? Фая не беше говорила за това. С изключение на някоя и друга откъслечна дума за децата си. Всъщност, Жената беше твърде спокойна. От избухването си в кухнята онази нощ насам, Фая оставаше покорна, като питомно порче. На нейно място Нила не би могла да си отдъхне, докато децата й не бяха вън от опасност. Или Фая беше много търпелива и далеч по-силна, отколкото Нила я смяташе, или изобщо не беше това, за което се представяше. Може би беше някаква уловка на Ветас. Шпионин в това нямаше логика. Нила беше прекалено дребна риба, че да бъде шпионирана. Ако Ветас искаше да се здобие с нещо от нея, просто щеше да прибегне до мъчение. При всички положения, Нила не вярваше на Фая. Не можеше да си позволи да се довари на никого в леговището на Ветас. Ако не се облечеш, отново заговори Фая, Ветас ще излее гнева си върху теб или върху детето, а може би и върху двамата. Аз не съм му държанка, каза Нила. Той не е поискал нищо унизително от теб. Неизреченото за сега увисна във въздуха между двете им. Просто иска да го придружиш по задачите му. Тък му отново ще имаш възможност да излезеш от тази проклета къща. Аз ще държа Яков под око, докато те няма. Хайде, дай да ти помогна. Нила позволи на Фая да я изправи на крака и да съблече роклята й. Има и ново белео каза Фая и взе една малка котия от леглото. Нила грабна котията и я запрати на пода. Видях за какво става въпрос, благодаря, тросна се тя. Само една курва би се облякла така. Пое си дълбок дъх, осъзнала, че ръцете й треперят. Фая остави ръцете си да се отпуснат край тялото й. Пристъпи до вратата на детската стая, хвърли поглед към Яков и я затвори. Обърна се към Нила, с ръце на хълбоците. Виждала ли си стаята в мазето? Попита Фая. Нила предизвикателно отвърна на погледа й. За каква се мислеше тази старица, че да й нарежда? Е, настояваше другата. Нила кимна рязко и се опита да не мисли за помещението с потъмнели от кървави петна маси и подноси с разнообразни ножове. На мене също ми го показа, рече Фая. Когато за първи път ме доведоха тук, Нямам никакво намерение да се озовавам в онази стая и съм сигурна, че и за теб въжи същото. За това го дръж доволен. Аз съм. Хич не ме е грижа каква си. Прекъсна я Фая. Или защо си тук? Но виждам, че си загрижена за Яков. Вета с нея от хората, които биха се поколебали да насочат коварните си практики срещу деца. Той не би сторил подобно нещо. Фая направи крачка към нея. Нила не отстъпи от мястото си, но погледът в очите на жената я изплаши. Той отряза пръста на сина ми. Право пред очите ми. Право пред другите ми деца. Всички ние крещяхме, а неговите изроди ни задържаха назад. После изпрати пръста на съпруга ми, за да си подсигури съдействието му в един от плановете си. Фая е плюна пода. И какво правиш сега? Попита Нила. Изчаквам. Какво? на Васи Сенила. Подходящата възможност. Думите бяха едва доловими. Фая обърса една сълза от крайчеца на окото си и си пое дълбоко дъх. Има моменти, в които да се гневиш. И други, в които е нужно търпение. Ветас ще си получи заслуженото. Ами ако му разкажа за казаното от теб, откъде си сигурна, че можеш да ми имаш доверие? Фая я изгледа, килнала глава на страни. Върви и му кажи, щом искаш. Нима според теб не знае, че бих го изкормила през задника, ако ми се отдаде такава възможност. Тя поклати отвратено глава. Моят съпруг е инспектор. Той е умен и принципен човек. Винаги е смятал, че благородниците са шепа кръвосмешаващи се идиоти. Веднъж го попитах, как може да търпи присмеха на един барон или тъпата идиотия на една херцогиня достатъчно дълго че да приключи с някакъв сензационен случай. Нила мълчеше и продължаваше да гледа лицето на събеседничката си отстрани. Той ми каза, продължи Фая, че именно умението да смълчава гордостта си и да бъде търпелив му е позволило да отгледа децата си и да издържа семейството си през всички тези години. Каза ми още, че ако вместо това бил действал по инстинкт и им отвръщал както си трябва, в най-добрия случай щял да се озове в затвора. Всичко, което мога да сторя в момента, е да чакам. И за това аз чакам. Ти също трябва да чакаш. Облечи проклетата рокля. Нила се опитваше да открие някакви признаци на преструвка. В очите на Фая имаше огън. Ярост. От онзи тип, на който само една майка беше способна. Искам да се преоблека на спокойствие, каза Нила. Когато на вратата се почука, тя беше приключила с туалета си вратата към коридора. Нила преглътна страха си, щом чу как вратата се отваря и се зарадва, че все пак е облякла дрехите. «Това е съвсем друго нещо», каза лорд Ветас. «Обърни се!» Младата жена се извърна с лице към него, като се насили да го погледне в очите. Ветас я огледа преценяващо и бавно завъртя виното в чашата в дясната си ръка. «Да, ще свърши работа», продължи той. За какво? Попита Нила. И да беше чул гнева в гласа й, беше го пренебрегнал. От известно време се опитвам да уредя среща на официален обяд с жена на име Лейди Винцеслав. най сетне успях. Ти ще ме придружиш на обяда като моя племеница. Ще играеш ролята на срамежлива девойка и няма да казваш нищо повече от да или не. Имам намерение да я ухажвам. Тя ще бъде по-дружелюбно настроена, ако с мен, има и роднина от женски пол, всичко ще отнеме не повече от няколко седмици. Коя е? Това не те касае. Ако изиграеш ролята си добре, ще ти позволя да задържиш дребните свободи, които ти отпуснах. Представиш ли се неубедително, ще те накажа. Разбрано. Да, каза Нила. Много добре. Къде е момчето? Страшно и се искаше да го излъжи. Но къде друга да можеше да се намира Яков, ако не в стаята си? Яков, повика тя, ела тук, моля те. Вратата на детската стая се отвори и Яков влетя вътре. Той вдигна глава към вета с поздрави усмихнато. Лордът се усмихна широко в отговор. Изражението напомни на Нила за лъскавия череп, който веднъж бе видяла у аптекаря. Здравей, момчето ми! Харесват ли ти новите дрехи? Яков се завъртя, разперил ръце, за да се изфука с моден костюм от синьо сако, подобаващи панталони с дължина до коленете и високи чорапи. Много са красиви, отвърна Яков. Благодаря ви. Удоволствието е мое, детето ми, каза Ветас. Донесъл съм ти нещо. Той пристъпи обратно в коридора и се върна с котия, голяма почти колкото онази с бутушите на Нила. Ветас я постави на пода и отмести капака, за да разкрие комплект дървени войници и коне, общо 20. Възторженият Яков веднага се зае да ги вади от котията и да ги разхвърля по пода. Занеси ги в стаята си, обади се Нила. Яков престана да ги изважда и я погледна навъсено. Върна играчките обратно в котията и започна да я влачи към другата стая. Харесват ли ти? Попита Ветас. И още как? Благодаря ви, чи Няма за какво, момчето ми. Широката усмивка на Ветас изчезна в мига, в който Яков се изгуби от поглед. Той отпи глътка вино и заръча: да си готова след половин час. Той напусна стаята и Нила чу как вратата бива заключвана от външната страна. Чичоветас. По какъв ли начин Фая планираше да го убие? Нила определено би е изпреварила. Стига да й се отвореше подобна възможност. Глава 9. Таниел крачеше забързано и задопещ, заслепен от неверие. Тамас мъртъв. Не, не беше възможно. Дъртакът беше прекалено упорит, за да умре. Беше късно утро и движението беше натоварено, та му се налагаше да си проправя път през пешеходците и да отбягва коли и карети. Някъде зад себе си чуваше как Фел се извинява на изблъсканите от него хора. Таниел поспря за момент, за да се увери, че Капоел не е изостанала. Тя се оказа точно до него, вярна като собствената му сянка. Фел изникна от тълпата. От вестоносеца, намерил ги в свърталището. Нямаше и следа. «Пола», каза Таниел, «можеш ли да разбереш дали е мъртъв?» Капоел изглеждаше неподготвена за подобен въпрос. Той я хвана за раменете и я дръпна към себе си. Някога правила ли си негова фигурка? Притежаваш ли някаква връзка? Лицето й се проясни и тя поклати глава. Не, нищо. Таниел изруга и се извърна. Съжалявам за баща ви, каза настигнала Тагифел. Ще повярвам, че дъртият негодник е мъртъв. Когато видя трупа му, отговори Таниел. Внезапно му прилуша заради връхлетялото го видение. Застиналият тамас лежи в отворен ковчег. Таниел прогони образа, но откри, че се е облегнал на Капоел за опора. Стъклено зелените й очи се обърнаха към него. Те съдържаха смесица от чувства, гняв, объркване, състрадание, решителност. Погледът ти се втвърди и той погледна в страни. Къде, по дяволите, сме всъщност? Попита той. Тук нищо не ми е познато. Защото се врязвахте в тълпата на посоки, каза Фел. Домът на народа е натам. Тя посочи на изток. Бяха се движили на север. Водете, кимна Таниел. Ръката му беше все още върху рамото на Капуел. Тя не я беше отместила. Пола, обърна се той към нея, аз, и замлъкна. Матилката все още не бе напуснала съзнанието му, но беше сигурен, че човекът, който вървеше насреща им, му изглежда познат. Можеше да се закълне, че го е виждал да се навърта в свърталището на Кин. Беше висок, широкоплещест и леко накуцваше. Имаше нещо смущаващо в него. Мъжът повдигна очи, улавяйки погледа на Таниел. Друго предупреждение магиосникът така и не получи. Мъжът направи две големи крачки към Таниел. Изблъска Капоел от пътя си и в следващия миг Таниел почувства, как песникът на нападателя се стоварва върху гърдите му. Силата на удара го захвърли назад, над главите на тълпата, след което той се приземи с рамото напред върху твърдите плочи. Таниел с мъка се опитваше да си поеме дъх. Може би имаше щупани ребра. Около него вече се събираше малка тълпа. Чу как различни гласове се осведомяваха за здравето му. Някакъв изискан господин предпазливо побутна ръката му с бастуна си. Някаква жена пищеше. Само едно създание можеше да удря с подобна сила. Пазител. Таниел изтръгна бастуна от ръката на джентълмена, без да обръща внимание на възмутения му вик и успя да се изправи тъкмо на време, за да види как млада жена бива хвърлена на земята, щом пазителят я избута от пътя си, след което хвана Таниел за гърлото с двете си ръце. От гърлото на пазителя штръкна острие, спряло на сантиметри от очите на Таниел. Пазителят запрати мага на земята и рязко се извъртя, за да разкрие кинжал, забидва врата му точно при гръбнака. Съществото изхахри и нападна Фел, която го избегна с гъвкаво движение, далеч по-пъргаво, отколкото Таниел би си помислил. Барутният маг скочи на крака и стовари бастуна в тила на пазителя. От силата на удара дървото се пръсна на трески. Пазителят дори не трепна. Той се извърна към Таниел. Сетне отново към Фел, сякаш се опитваше да реши коя от целите да нападне. Докато го наблюдаваха, той извади носна кърпичка от джоба си, а с другата ръка се пресегна назад и измъкна кинжала от собствения си гръбнак. Противна, черна кръв започна да се стича от дупката във врата му. Таниел чу, как някой повръща неодържимо на улицата. Пазителят натика кърпичката в раната, за да спре кървенето. Цялата тази процедура отне не повече от няколко секунди. После той избра да се насочи към Фел с бърз скок. Таниел беше готов. Той се хвърли напред, като държеше на зъбения край на счупания бастун като кинжал. Изтегли ръка назад, за да го забие с все сила в гърба на пазителя. Тогава нещо го удари отстрани. Зъбите му изтракаха. За момент му причерня. Секунда по-късно Таниел се взираше в разкривеното лице на втори пазител. Този бе опрял коляно в гърдите му и пръстите му се сключваха около шията на Таниел. Магът започна да се мята, но не можа да се освободи. Трябваше му барут. Съумя да повдигне коляно и да избута тежестта на пазителя от гърдите си. Това му позволи да намести струшение бастун в свободната си ръка и да я забие дълбоко в тази на пазителя. Създанието се засмя и отново притисна гърдите му с коляно. Таниел простена, когато натискът се усили от допълнителна тежест. Капоел бе скочила на гърба на пазителя. Дългата игла потъваше отново и отново в гърба на противника. Той се разтърси като бик, опитващ се да отхвърли неканения си ездач. Таниел помисли, че е усетил пук в гърдите си. Пазителят се надигна, не успял да отърси Капоел от гърба си, и Таниел изпъшка, с радост усетил прилива на въздух в дробовете си. Трябваше да се махне. Да се отдръпне. Трябваше му барут. Претърколи се по корем и залитайки, се изправи на колене. Ритникът на пазителя го повали обратно върху каменната настилка. Таниел се помъчи да се вдигне на крака. Зад него Капоел продължаваше да се бори да се задържи на гърба на пазителя – докато той размахваше огромните си ръце в опит да я отскубне. Хората вече викаха полицията. Тълпите зяпачи бяха станали още по-многолюдни, но стояха на разстояние. Капоел не можеше да надвие в тази битка. Проблемът беше, че Таниел също нямаше да успее. Той разгърна сетивата си. Някъде наблизо трябваше да има барут. Все някой трябваше да разполага с поне малко, с залитане той се отправи към младеж с мека шапка, който носеше пушка на рамото си. Оръжието беше модел хруш и изглеждаше съвсем ново, още неупотребявано. Таниел сграбчи младежа за ризата. «Дай ми барутния си рок!» Другият се опита да се освободи. Таниел пъхна ръка в турбата му и веднага долови познатите цилиндрични очертания на барутния рок. Извади го ликуващо от турбата и се извърна към продължаващата битка – Капоел все още се намираше на гърба на пазителя, макар и със сетни сили. Пола слез. Капоел разтвори пръсти и отхвърча в страни. Таниел запрати барутния рок като граната и съсредоточи мисълта си, за да взриви барута във въздуха и да пръсне създанието на парчета. Но не се случи нищо. Пазителят улови барутния рок с една ръка. Като гледаше Таниел в очите, той обърна острия край на рога към себе си и го отхапа леко отметна глава и остави сипещия се барут да изпълни устата му, след което започна да го дъвче. Таниел заотстъпва, докато не се блъсна в собственика на барутния рок. Фишеци, провикна се Таниел. Трябват ми фишеци. По челото му бяха избили капчици студена пот. Този пазител. Това нещо. Младежът с бомбето се обърна и побягна. Таниел чу писъци и видя и други хора да бягат. Ботушът му се удари в нещо, докато се опитваше да отстъпи. Младият мъж бе захвърлил и оръжието, и турбата си. Таниел започна бързо да рови в нея, без да отделя поглед от пазителя. Ръката му напипа няколко фишека. Смачка края на един и насипа ивица барут върху опакото на дланта си. Пазителят все още дъвчеше съдържанието на рога. Цялото съдържание. В това нямаше смисъл, но по някакъв начин пазителят беше изкривено отражение на самия Таниел. Беше барутен мак. Таниел рязко вдиша тъмния прах. За момент му се струваше, че ще припадне. По краищата на зрението му светът потъмня, а после внезапно стана толкова ярък, че го заболяха очите. Той раздвижи рамене и докосна градния си кош. Нямаше болка. С стиснати зъби повдигна оръжието с две ръце, Пазителят се хвърли насреща му без предупреждение. Таниел пристъпи в страни, стиснал дулото с две ръце, повдигна приклада високо над рамото си и насочи замаха си право в лицето на пазителя. Разхвърчаха се трески и създанието се стовари на земята с удовлетворяващо тупване. То се превъртя по корем, отпласна се и заби главата си в гърдите на Таниел. Таниел направи няколко крачки назад, опитвайки да се задържи на крака. Знаеше, че не би могъл да надвие в ръкопашен бой пазител, не и ако пазителят беше в барутен транс. Той постави единия си крак зад себе си, за да спре движението си назад и обвира се около гръдния кош на противника. Извади го от равновесие и го пусна. Пазителят се извъртя надалеч от Таниел и бавно се вдигна на крака. Лицето на създанието беше бъркотия от безформена плът и стърчащи едри трески от носа и устата му се стичаше кръв, а едно от очите му беше подпухнало и се беше затворило. Пазителят оголи зъбите си към Таниел. Половината от тях липсваха. «Какво си ти? Мътните те взели!» каза Таниел. Пазителят извъртя глава и повдигна косата си, кестенява и дълга, пристегната на опашка, за да открие все още възпалена дъмга. Образът на пушка с големината на човешки пръст бе прогорен в кожата му. С този символ кезианските привилегировани бележеха барутните магове, преди да ги екзекутират. Пазителят отпусна коси. Задържа погледа си върху Таниел още няколко мига преди да се извърне. Капоел стоеше в страни, стиснала иглата си, готова за скок. Тя изръмжа към пазителя. Пола, отдръпни се. Създанието скочи към нея. То се движеше с невероятна скорост преодолявайки разстоянието за части от секундата. Благодарение на барутния транс, сега Таниел беше по-бърз. Той се хвърли по дире му само за да види как в последния момент противникът му се извърта. Юмрукът на Таниел мина покрай лицето на пазителя и той за пореден път почувства как пръстите на съществото се затягат около шията му. Този път създанието нямаше да се опита да го удуши. Щеше да му извие врата, да го прекърши, както да те би прекършило клечка-кибрид. Таниел нанесе рязък удар в гърдите му. Пазителят и сумтя приглушено. Таниел повтори и по трети удара със скоростта на светкавица. Усети как пръстите на създанието се отпускат. Капоел се хвърли върху пазителя. Той я пресрещна с опакото на ръката си, запращайки я на земята. Пред очите на Таниел се спусна червена пелена. В опасенията си виждаше Капуел да лежи върху плочите, си скривена под неестествен ъгъл глава и вперен в небето безжизнен поглед. Пазителят неочаквано се отпусна. Таниел сви пръстите си в юмрук, събра сили за нов удар и застина в ужас. Черната кръв на пазителя се стичаше по ръката му. В юмрука си стискаше едно от масивните ребра на противника, с все още полепнали по него парчета плът. Погледна надолу. Рухналият пазител също се взираше в него. Дрехата му подгизваше от кръв. Образът на издъхналата Капоел отново го връхлетя и Таниел заби от чупеното ребро право в очната кухина на притежателя му. Няколко секунди остана неподвижен, поемайки на късани глътки въздух. Нечия ръка го докосна и той едва не изкрещя, толкова бе напрегнат. Беше Капоел. Не беше мъртва. Тя постави малката си ръка върху неговата, без да обръща внимание на кръвта. Никога не бях виждала Барутен маг да прави подобно нещо, каза Фел, която задъхано се приближаваше към тях по опустялата улица. Чиновническата униформа лепнеше от черна пазителска кръв, примесена с нейната собствена. Едната от бузите й изглеждаше червена и подута, но тя не й обръщаше внимание. Къде е другият пазител? Попита Таниел. Избяга, каза Фел. Ти не си обикновена подсекретарка, рече Таниел, спомнил си кинжала, който Фел безстрашно бе забила в тила на съществото. Пазителите не бягат. Този го стори, когато видя какво стори с приятеля му, обясни Фел. До този момент аз само му създавах работа. Тя и сум тя и додаде. Ти не си обикновен баротен мак. Таниел сведе поглед към ръцете си беше пробил кожата на пазител и беше откършил едно от ребрата му. Никой не бе способен на подобно нещо. Дори и той пък било и в най-дълбокия барутен транс. Но може би беше по силите на един богоубиец. Нещо му се беше случило горе в планината. Явно, Таниел се огледа, най-близките зяпачи се намираха на повече от стотина крачки разстояние и сочеха оживено пронизителният зов на полицейските свирки вече се усилваше. Това беше капан, каза той. Кезиански капан. Но как така враговете са проникнали в града? Нали там аз разобличи предателя Шерлемунд и неговия кезиански съучастник? Така беше, потвърди Фел. Изглеждаше притеснена. Таниел разчопли нов фишек и затвори очи. Отново в барутен транс. Усещането беше невероятно сетивата му се чувстваха преродени. Можеше да долови и най-незначителната миризма във въздуха, да чуе всеки звук на улицата. Сърцето му все още биеше оглушително от битката. «Напускам града», – заяви Таниел, като хвана Капоел за ръката. «Ну, Рикар!» Рикар да върви по дяволите, прекъсна я е той. «Заминавам на юг. Ако Тамас наистина е мъртъв, Акезианците са започнали да превръщат барутни магове в пазители. Войската ще има нужда от мен. Тама яздеше редом с Олем на чело на седма бригада. Колоната се извиваше далеч зад тях, по протежението на северната магистрала, преминаваща нагоре и надолу през хълмовете на Адранските планини. Хората му вече бяха прашасали и изморени, а пътуването към Адро едва започваше. Отправяха се на северозапад, без вече да разполагат с чудодейната мъгла на Михали, която преди 4 дни им бе помогнала да избягат от Кезианската армия. На изток се издигаха скалистите, заснежени върхове на Адранската планинска Варига, докато знойната лятна горещина съкрушаваше армията на Тамас. На юг и запад се простираше кехлибарената шир, житницата на девете и източникът на голямото богатство на Кес, разпростряла се надлъж, до поглед стига. Тамас би предпочел да върви пеш, наравно с хората си. Ала кракът му все така го наболяваше, а и трябваше да може бързо да обхожда колоната. По негово нареждане много от офицерските коне бяха преразпределени и дадени на редови войници, за да се подсилят разузнавачите от кавалерията. Храната ни привършва, каза Олем от гърба на коня до Тамас. Той не за първи път споменаваше дажбите, нямаше и да е последен Знам, отвърна Тамас. Войниците му разполагаха единствено с суха храна за една седмица. Нямаха нито обоз, нито придружаващи ги цивилни. Вече четвърти ден се придвижваха с ускорен ход и фелдмаршалът не се съмняваше, че някои от хората му вече се изяли всичко на на заповедите. Намалете дажбите на половина. Вече ги намалихме веднъж, сър. Олем дъвчеше нервно края на цигарата си. Направете го отново. Тамас погледна на запад. Беше владяващо. Обграждаха ги милиони акри обработваема земя, сякаш на един хвърляй разстояние, а в действителност непреодолимо далеч. Най-близките ниви се намираха на 8 мили от тях, и то без пътища, които да ги достигат. Нямаше как да прекусят хълмовете и да слязат в равнината, да нахлуят с повече от 10 000 войници и да се върнат обратно на пътя без да загубят цели два дни, които иначе щяха да оползотворят, за да продължат напред. Тамас не можеше да рискува преднината, която имаха пред кезианските армии, дори за храна. «Ще започнем да изпращаме повече фуражири», каза фелдмаршалът. По 20 души на отряд, но да не се отдалечават на повече от миля от северната магистрала. «Ще трябва да забавим ход», каза Олем, Изплю крайчето на цигарата си и бръкна в джоба си за нова. Но не я запали, а след кратък оглед я плъзна обратно. Той промърмори нещо под нос. Какво? Попита Тамас. Казах, че рано или късно ще ми свършат цигарите. Цигарите бяха най-малкият проблем на Тамас. Момчетата са изтощени. Той се извърна в седлото по посока на колоната. Не мога да ги пришпорвам така още ден. Единствената причина, поради която можаха да напредват толкова бързо, беше заради останките от храната на Михали. Олем отдаде чест и препусна назад. На Тамас му се искаше да беше взел и Бога със себе си. Обходи с поглед лицата на мъжете от 7 и 9 бригада. Повечето от тях отвръщаха на погледа му. Бяха корави мъже. Най-добрите му бойци – бяха изминавали по 25 мили на ден в продължение на 4 дни. Кезианската пехота изминаваше средно по 12. Фелдмаршалът забеляза конник, отправил се към началото на колоната. Ездачът изглеждаше огромен, дори и яхнал боен кон. Гаврил. Когато шурият му се изравни с него, Тамас повдигна шапка в приветствие. Гаврил прокара ръка по потното си лице и отпи няколко глътки от манерката си заради тукашната жега беше захвърлил дебелите кожи на планински стражник. Носеше единствено униформената си жилетка и чифт тъмно-сини кавалерийски панталони. Той и сумтя в поздрав. Никакво отдаване на чест. Друго Тамас и не очакваше. Какво ново? Попита Тамас. Забелязахме врага, отвърна Гаврил. Без да добави сър. Тамас усети как сърцето му се качи в гърлото. Знаеше, че кезианците го преследват. Щеше да е глупаво да си мисли друго. Ала за четири дни не бяха зървали врага нито веднъж. И Тамас повдигна собствената си манерка до устните си. Най-малко две конни бригади. Фелдмаршалът се задави и заля цялата си предница с вода. Две бригади. Да, бригади. Тамас изпусна на късън дъх. На какво разстояние са, 55 мили някъде. Приближихте ли се достатъчно, за да прецените по-точно? Не. С какво темпо напредват? Не може да се каже точно. В откритата равнина кавалерията им може да изминава по 40 мили дневно, ако се напънат. С такава численост и сред хълмовете по 25, може би 30 мили на ден, което означаваше, че ако Тамас спреше, за да позволи на хората си да отпочинат и да съберат храна, кезианците щяха да ги настигнат след седмица. В най-добрия случай. След 6 дни, рече Гаврил, ще стигнем по крайнините на Юндорийския лес. Заради тамошните стръмнини кавалерията им няма да може да ни обгради. Ще душат по пътите ни, но само толкова. Поне докато не достигнем Крезимирови пръсти. Тамас затвори очи, за да си припомни разположението на Северен Кес – това беше старото свърталище на Гаврил от времето, когато беше Якола от Пенсбрук, най-прословутият дженкар в цял кес. Крезимирови пръсти, повтори Тамас. Място, познато му не само заради маркировката му на картата. Каменир, тихо каза Гаврил. Въпреки горещината, Тамас почувства надолу по гръбнака му да полазват студени тръпки. Проблясък на спомен и той отново се намираше край плиткия гроб, Изкопан с голи ръце в мразовитата нощ, край ревяща оглушително, буйна река. Краят на един дързък, но напълно провалил се план, както и най-мачителното бягство в дългата кариера на Тамас. Гаврил подръпна залепналата за тялото му жилетка. Ще минем право край мястото. Аз ще спра да отдам почет. Не мисля, че ще мога да го открия, отвърна Тамас, макар да осъзнаваше, че лъже. Мястото на гроба беше прогорено в паметта му. Аз мога, каза Гаврил. Доста в страни от пътя е, ако не греша. Ти също ще дойдеш. Тамас отново погледна назад към колоната войници. Те продължаваха да вървят, прахта се стелеше около тях, понесена от лек ветрец към небето. Аз съм отговорен за тези хора, Якола, каза той. Няма да спирам за каквото и да било. Гаврил и Сунтя. Сега името ми е Гаврил. И да, ще спреш. Той продължи, без да дава възможност на Тамас да протестира. При пръстите ще можеш да се отървеш от преследвачите. Просто трябва да стигнем първия мост преди тях. Крезимирови пръсти, наричаха поредицата дълбоки, подхранвани от снеготопенето на Адранските планини реки. Бяха невъзможни за прекосяване, дори и на конски гръб. Северният път успяваше да ги преодолее благодарение на серия мостове, построени почти преди столетие. Ако успеем да достигнем моста преди тях, натърти Тамас. Радваше се, че може да остави темата за самотния гроб. А дори и да успеем, тяхната кавалерия може да заобиколи от запад и да ни причака, щом слезем в равнините. Все ще измислиш нещо. Тамас тисна зъби. Той разполагаше с 11 000 пехотинци. 200 кавалеристи и само 4 дни преднина пред Кезианска кавалерия, чиято численост без проблем можеше да се равнява на числеността на хората му. А драгуните и кирасирите притежаваха сериозно предимство в битката с пехотинци. Трябва ни храна, каза Тамас. Гаврил погледна на запад към изкусителните житни поля на кихлибарената шир. Ако се забавим прекалено, кавалерията им ще ни настигне преди юндорийския лес. Щом стигнем гората, в околията има няколко ферми. Може да хванем някой друг дивеч, но той не би стигнал за всички. Ами градът? Тамас изпомни, че на юг от леса има населено място. Дали градчето бе получило названието си от гората или обратното, той не знаеше. Градът е твърде силно казано. Вярно, че има стени, но едва ли има повече от няколко стотин жители. Оттам бихме могли да купим или откраднем достатъчно храна за ден или два. Гаврил направи пауза. Надявам се, че не възнамеряваш да обереш околността до Шушка. Местните и без това си имат достатъчно затруднение. И пил третира крепостниците си много по-лошо, отколкото мъноч някога. Една войска се нуждае от храна, яко. Гавриле, Тамас се втренчи в заснежените върхове, ала погледът му оставаше невиждащ той размишляваше. От фелдмаршала се искаше да постигне и поддържа съвършено равновесие между изхранването и сигурността на следващите го войници. Достигнаха ли юндорийския лес без храна, хората му щяха да започнат да гладуват и да дезертират. Вложиха ли прекалено време в набавянето на храна, вражеската кавалерия щеше да ги настигне на открито. Приключилият с задачата си Олем се завърна и пусна коня си в лек галопредом с и Гаврил. Олем, каза Тамас, дай сигнал за спиране. Тамас дръпна и на коня си и започна да оглежда околността. От лявата страна на пътя имаше тревясала поляна. Просторно около половин миля, равнината постепенно се спускаше към дефиле. Това ще свърши работа. За какво, сър? Тамас се стегна. Време е да говоря с тях. Да се строят почин. И измина близо час, преди и последните войници от колоната да ги достигнат. Губеха безценно време, но до сега Тамас бе оставил на офицерите да се грижа за хората си и да ги държат в течение. Ако искаше да запази дисциплината и верността им през предстоящите седмици, трябваше да се обърне към тях лично. Той стоеше в края на пътя и гледаше надолу по склона. Поляната бе стъпкана, зеленото бе заменено от адранското синьо настоящите свободно редици – като множество древни стръкове. Тамас знаеше, че много от тези мъже щяха да умрат, без да достигнат домовете си. Мирно, ревно Олем. Последва шумно местене на крака и изправене на гърбове, щом войниците застанаха мирно. Светът бе притихнал. Надигна се лек ветрец, задухал надолу по планините, който леко побутваше гърба на Тамас. За чест на войниците, нито един не повдигна ръка, за да задържи шапката си. Войници от 7 и 9 бригада, поде Тамас, като крещеше, за да бъде чут от всички. Знаете какво се случи? Знаете, че Бутфил падна и че врагът на Фадро, удържан единствено от Адранската армия. Аз скърбя за Бутфил. Зная, че и вие скърбите заедно с мен. Мнозина от вас се питат защо не останахме да се сражаваме. Тамас замълча за момент врагът ни превъзхождаше и по численост, и по сила. Превземането на градските стени обезсмисли първоначалната ни стратегия. Ако бяхме влезли в битка, нямаше да я спечелим. А както всички знаете, аз не влизам в битки, които не мога да спечеля. Отговори му одобрително мърморене. Гневът от изоставянето на Бутфил се бе оталожил през изминалите дни. Войниците разбираха, Нямаше смисъл да обсъжда повече този въпрос. Бутфил може и да е превзет, но Адро не е. Аз ви обещавам, заклевам се пред вас, че Бутфил ще бъде отмъстен. Ще се върнем в Адро, ще се присъединим към братята си и ще защитим отечеството си. Сред мъжете се надигнаха на сърчителни викове. Откровено казано, не съдържаха особен ентусиазъм, но и това беше нещо. Фелдмаршалът повдигна ръце за тишина. Но първо, продължи той, когато хората му притихнаха, ни предстои опасно пътуване. Няма да ви лъжа. Останала ни е малко храна, а няма откъде да вземем нови припаси. На подкрепление също не можем да разчитаме. Куршумите ни ще намаляват, а нощите ни ще са студени. Ние сме съвсем сами насред вражеска територия. Дори и в този момент противникът насъсква кучетата си по петите ни. Да, подирите ни напредва кавалерия, приятели. Кирасири и драгуни, чиято численост се равнява на нашата, може би дори и повече. И съм готов да заложа шапката си, че ги предвожда Беонди и Пил, любимият син на краля. Той е смел мъж и не от хората, които се отказват лесно. Тамас можеше да види страха в очите на хората си. Той умишлено помълча още няколко секунди, оставяйки паниката да се разгърне. Едва тогава посочи към войниците си. Но вие сте седма и девета бригада. Вие сте най-добрите сред адранските войници, което ви прави най-добрата пехота, която светът е виждал. За мен е удоволствие и чест да ви предвождам на бойното поле, ако се стигне до това, да умра редом с вас. Но ние няма да умрем тук, на кезианска почва. Нека врагът да заповяда, провикна се с цяло гърло Тамас. Нека изпрати най-знаменитите си пълководци. Нека обърне шансовете срещу нас. Нека ни връхлети с цялата си злост, защото онези хрътки по петите ни скоро ще открият, че си имат работа с лъвове. Той замълча. Гърлото му бе пресипнало от викането и умрукът му вдигнат високо над главата. Хората му се взираха в него. Никой не издаваше звук можеше да чуе ударите на сърцето си в ушите. И тогава някъде от към края на редиците някой извика «Ура!» Към него се присъедини втори глас. И трети. Ревът не престана да се разгръща и усилва, докато не обхвана 11 000 гърла. 11 000 ръце повдигнаха оръжията си в поздрав. Катарами и мечове затракаха със звук, който можеше да заглуши и ораден изстрел. Това бяха неговите хора. Неговите войници. Неговите синове и дъщери. Те нямаше да се поколебаят да скочат в бездната заради него. Той се отдръпна назад, отвъд пътя, за да не видят сълзите му. Хубава реч, сър, каза Олем, засланяйки клечка кибрит, с която палеше цигарата, стисната между устните му. Тамас прочисти гърло. Махни тази усмивка от лицето си, войнико. Слушам, сър. Когато се успокоят, потегляме отново. Днес ще спрем да нощуваме малко по-късно, за да наваксаме. Олем тръгна по задачите си, а Тамас си позволи още няколко мига, за да се овладее. Той се взираше на юго -исток. Струваше ли му се или сред тамошните хълмове наистина съзираше движение? Не. Кезианците не бяха толкова близо. Още не. Глава 10. Адамат прекара нощта в тъмнина, завързан за стол. В един момент мехурът му не бе могъл да издържи повече и той се бе подмокрил. Въздухът миришеше на пикня, влага и пръст. Мазето, в което се намираше, принадлежеше на оживена сграда и той можеше да чуе скърцането на дъските над главата си от движещите се по тях крака. Първоначално бе закрещял, събудил се в пълен мрак. Някой се бе отзовал, за да му каже да млъкне. Адамат бе разпознал сипкавия глас на крадеца и го бе наругал. Крадецът се беше оттеглил, развеселен. Утрото беше настъпило преди часове. Адамат определи това по светлината, процеждаща се през дъщените пролуки в тавана. Стомахът му каркореше. Гърлото му беше пресъхнало, езикът подут. Вратът, краката и гърбът го боляха от дългото време, прекарано завързан за стола, 14 часа, ако не и повече китовият балсам придавал под младен вид на кожата му, започваше да я възпалява. Веществото трябваше да се махне след по-малко от 12 часа от нанасянето му. Почувствал как се унася, Адамат тръсна глава. В такава ситуация сънят беше смъртоносен. Трябваше да остане буден. Да остане на штрек. Беше ранен в главата. Щеше да му е необходима повече светлина, за да определи дали очите му се фокусират правилно. Беше му трудно да определи къде се намира. Гласовете над него бяха приглушени, а не усещаше никакви специфични миризми, като се изключиха тези на собствената му урина и студената влага на мазето. Той чу проскърцването на врата, сетне с периферното си зрение, зърна проблясък. Извърна глава, болезнено движение, за да наблюдава как една лампа подскача надолу по стълбите можеше да чуе два гласа. Нито един от тях не принадлежеше на крадеца. Не е казал много, освен, че е напсувал толк, каза единият. Гласът му звучеше носово и пискливо. Носеше единствено банкнота от 50 крана и изкуствен мустак. Нито чекова книжка, нито документи. Може да е фанте. Отговори му глас, твърде тих, че Адамат да може да чуе. Ами, да, отвърна първият глас. Повечето фантета, дори да се опитват да окошарят някого, носят някакъв нишан. Може да е от онези, шпионите под прикритие. Фелдмаршалът ги използва, за да разобличи кезианските доносници. Пореден прошепнат отговор. Сега в първия глас звучеше нотка на паника. Не знаехме. То каза да го хванем и ние го направихме. Този проследи дамата обратно до къщата. Говорещият пристъпи пред Адамат заедно с лампата и я доближи до лицето му. Инспекторът неволно се отдръпна от трептящата светлина. Замига срещу ярката светлина и се опита да види лицата на говорещия и на шептящия мъж. Можеше да е ветас. Той щеше да разпознае Адамат за секунди и тогава инспекторът го очакваше смърт. Или по-лошо. Аз съм Тини. Представи се първият глас. Погледни нагоре към началството. Тини го сграбчи за брадичката и извъртя главата му към светлината. Адамат изстреля гъстата си храчка право в окото му. За награда получи рязък удар в лицето, който прекатури стола му. Инспекторът падна назад, право върху вързаните си ръце. Пред очите му затанцуваха светли петна. От устните му неволно се изплъзна стенание. Зачуди се дали при падането не си беше щупил китките. «Изправи го», каза тихият глас. Ти ни окачи лампата на тавана и изправи стола на Адамат. Инспекторът се изкушаваше да удари с глава мъжа, но реши, че в последно време тя бе страдала достатъчно. Какво искате от мен? Адамат се опита да изрече думите троснато, но заради пресъхналото му гърло те прозвучаха по-скоро като хриптене. Зависи, отвърна му тихият глас. Защо следеше жената в червената рокля? Защо? Значи не беше ветас или пък беше Ветъс, но още не го беше познал. Никого не съм следил, каза Адамат. Опита се да имитира провлечения говор на човек от северо-западната част. Просто бях излязал на пазар и на разходка. Без никакви документи. И с фалшив мустак. Тини, доближи светлината до лицето му. Тини отново сграбчи Адамат за брадичката и натика фенера до лицето му. Тихият глас леко се засмя. Ах ти, Проклет глупак. Защо да съм глупак? Че излязох на разходка ли? Попита Адамат. Не говорех на теб. Фанерът се отдръпна от лицето му и на светлината Адамат можа и ясно да види тини. Очите му бяха широко отворени, ликът му бе пребледнял. Не знаехме началство. Кълна се, остави ни, нареди тихият глас. Почакай, кажи на господаря, че инспектор Адамат е при нас. Ти ни окачи отново лампата и излезе. Адамат не успя да потисне ледените тръпки страх, полазили по тила му. Той мижеше на слабата светлина в опит да различи притежателя на тихия глас. Адамат неочаквано изрече гласът в ухото му. Инспекторът се сепна. Не беше чул онзи да помръдва, а други хора в усойното подземие нямаше. «Кой?» каза Адамат, Продължи преструвката. Прави се на глупак. Не им позволявай да те пречупят. Гласът въздъхна край ухото му. Внезапно до гърлото му се допря острие. Усещането веднага му напомни за случилото се преди не повече от два месеца, когато едно браснарско острие също бе заплашвало да прекъсне живота му. Той се дръпна инстинктивно назад, като изпусна рязко дъх, но ножът не го последва въжето около китките му трепна и те се оказаха свободни. Адамат побърза да разтърка ръце, загледан право пред себе си. Не дръзваше да си помисли, че е бил освободен. Всеки момент можеше да почувства пробождаща болка в ребрата или шията си. Нямаше съмнение, че стоящият зад него е на штрек. Дори инспекторът да успееше да го надвие, той все още се намираше в мазе под нечи щаб. Адамат все още не знаеше къде е. Тихият глас принадлежеше на човек, който го бе познал дори под такава слаба светлина. Той запрехвърля в главата си стотиците имена на мъже, опитвайки се да намери съответстващо на гласа лице, но без успех. По-скоро усети, отколкото чу, как непознатият се премества пред него. Адамат различи очертанията на масивно тяло в дреха без ръкави. Под светлината на Фенера проблесна гладко избръсната глава. Това определено не беше лорд Ветас. Адамат се опита да прочисти на сълзените си очи и вдише дълбоко. Дъхът му секна заради познатата сладникава миризма. Същото ухание беше усетил в дома си онази нощ при атаката на браснарите. Евнухът. Думата се изтръгна от гърлото му със държана въздишка на облегчение. По опана на въжетата, все още пристегнати около глезените му, той осъзна, че се е отпуснал на стола. В следващия миг обаче отново се скова. Бе осъзнал, че е напълно възможно съдържателя и неговият евнух да си сътрудничат с лорд Ветас. Евнухът се извърна към Адамат. Тъй, ето че престанахме с преструвките. Сега, защо следеше онази жена? Адамат вдише през носа. Сега, след като ръцете му бяха развързани, поради някаква причина миризмата на собствената му орина го дразнеше повече. Работех по случай каза инспекторът. Какъв? Докладвам само и единствено на фелдмаршал Тамас. Ти би трябвало да го знаеш. Евнухът потупа с показалец по челюста си, преценявайки Адамат с присвити, безчувствени очи. Двамата сме на една и съща страна, нали? Попита Адамат. Не остана доволен от плахата обнадежденост на тона си. До няколко минути господарят ще е решил какво да прави с теб, ако реши да те остави жив, съветвам те да запазиш тази среща в тайна. Ако Евнухът свира мене, бих искал да знам дали двамата се стремим към противоречиви цели. Носят се слухове за теб, Адамат. Твоето присъствие на онова място може да означава две неща. Адамат изчакваше Евнухът да му разясни какви са тези две неща. Той не го направи. Означава, че или съм с вас, или съм срещу вас предположи инспекторът. Нещата рядко са толкова прости. Работех по една своя догадка, обясни Адамат. Опитвах се да намеря един човек. Лорд Ветас. Няколко дълги секунди инспекторът наблюдаваше Евнуха. Нямаше потрепване. Нямаше намек. Нямаше нищо издайническо. Оставаше неразгадаем като мраморна статуя. Основателни ли бяха опасенията му, че съдържателя заема на ветъс от хората си. Да? Защо? Адамат сведе поглед към ръцете си. Под мъждивата светлина можеше да различи тъмните белези, където доскоро бяха вързани. Пръстите му все още се движеха, за което трябваше да е благодарен. Знаеше, че няма да почувства истинската болка, докато не се опиташе да ходи. Той отново погледна към Евнуха. Мъжът оставаше все така неразгадаем. В тази ситуация истината можеше да коства живота на Адамат. Съществуваха десетки лъжи, към които можеше да прибегне. Считаше се за добър лъжец. Ала погрешно избраната лъжа щеше да доведе до фатални последици, дори и ако бъдеше разказана добре. А ако евнухът го заподозреше в лъжа, пак щеше да свърши зле. Налагаше му се да разчита на истината. Той отвлече близките ми, каза Адамат, Изнудваше ме и все още държи съпругата ми и най-големия ми син. Искам да си ги върна и след това да го убия бавно. За семейен човек това си е много насилие, отбеляза Евнухът. Адамат се приведе напред. Семейен, повтори той. Запомни тази дума. Нищо не може да направи един човек по-отчаян или способен на насилие, както застрашаването на семейството му. Интересно, Евнухът не изглеждаше особено трогнат. Отвори се врата. В отсрещния край на подземието се очерта светло петно и нечи стъпки започнаха да слизат по стълбите. Господарят поръча да го доведем. Началство, каза Тини. Евнухът се навъси. Сега ли? Да. Иска да го види. Адамат приглади на квасеното си сако. Не мислеше, че може да е по-изнервен от времето, когато бе стоял в мазето, завързан за стол, под милостта на кой знае кого, но ето че беше, ще се срещна с съдържателя. Така изглежда. Евнухът му подаде ръка и му помогна да се изправи на крака. Не се притеснявай. В девете държави има всичко на всичко трима души, които са виждали лицето му. Ти няма да си сред тях. Въпреки това, Адамат не се чувстваше спокоен погледна надолу към панталоните си и изтиналото, мокро петно, прилепило ги към краката му. Ами как? Евнухът разбра. С жест той повика Тини и му заръче. Адамат вече е наш гост. Нека две от момичетата му помогнат да се почисти, след което го отведи при господаря след 20 минути. Тини неспокойно пристъпи от крак на крак. Господарят изглеждаше много настоятелен. Виждал ли си новия му килим? Ти ни кимна неуверено. Искаш ли да се вмирише като това мазе? Не, началство. Да го почистят и после го заведи при господаря. Първата работа на Адамат бе да освои колкото се може повече подробности за мястото, където го бяха отвели. Той разглеждаше украсата и архитектурата, но и двете не му бяха от особена полза. Подстъпките му проскърцваха лакирани дъски. Стените бяха облицовани до някъде с дърво, над което бяха измазани. Светилниците бяха месингови. Беше просторно и в същото време практично. Адамат бе отведен в капалня, където имаше гореща течаща вода. Две прислужници безцеремонно го разсъблякоха, без дори да му оставят време да възрази. Когато евнухът бе заръчал да бъде изкъпан от две момичета, Адамат беше сметнал, че става дума за курви, Момичетата бяха две здрави перачки. Те бързо изтъркаха гърба и косата му, обляха го с хладка вода и му предоставиха нов панталон. Същите две жени го сресаха на излизане от капалнята и изправиха яката му. Ти ни чакаше до вратата. На светло Адамат можеше да види, че е среден на ръст и има болна в вид. Носеше двореден жакет с четвъртити пешове и колоса на вратовръзка. Сакото, в съчетание с кремавите панталони и високите до коленете бутуши бяха толкова посредствени, че Адамат се съмняваше, че ще може да разпознае Тини сред редица мъже на улицата, въпреки че беше запомнил лицето му. Именно в това се изразяваше чудотостта на Адамат. Той никога не забравяше лице. Не би забравил и лика на съдържателя. Стигаше му само един поглед. Тини му върна портмонето. Адамат го отвори банкнотата от 50 крана все още беше вътре. Заедно с фалшивите му мустаци. Инспекторът облече предложеното му от едно от момичетата сако и прибра портмонето в един от джобовете. Стори го, без да отделя поглед от тини. Другият го наблюдаваше с известно презрение и го огледа отгоре до долу. «Мисля, че това е достатъчно», каза той. «Поне вече не миришеш на пикня». Той отправи злостна усмивка към Адамат на лицето ти е останал белек. От удара, който ти ни му бе нанесъл. Прекрасно! Виждам, че си изчистил храчката от своето. Усмивката на Тини увисна въгълчетата и той сграбчи Адамат за палтото. Със снижен глас каза. Стига господарят да заръча, ще те разпоря целия. Ще ми отнеме три дни да те убия. Разбрах какъв си. Фанте, никак не ги обичам тия като тебе. В облъхващия го Адамат различи миризмата на вино. Одеве в мазето не беше надушил нищо. Нима ти ни толкова се боеше от евнуха, че се беше напил. Интересно. По-значителен беше начинът, по който ти ни стоеше. Леко наклонен на лявата си страна, което издаваше, че или левият му крак бе по-къс, или десният е бил раняван. Адамат грубо се освободи от ръцете му. След теб, каза Тини. Настоявам. Адамат го подкани с жест. Тини се поклони подигравателно и пое по коридора. Адамат наблюдаваше краката му. Другият определено накуцваше, за да щади десния си крак. Адамат атакува внезапно, стоварвайки подметката на бутуша си върху уязвимия прасец. Тини залитна в страни, сепнатият му възклик потъна в дланта на Адамат. Инспекторът го притисна към пода с тежеста си и стегнато обви гърлото му с ръка. Никога не заплашвай да убиеш някого, освен ако не си сигурен, че ще ти се отдаде такава възможност, прошепна Адамат. Трябва да ти кажа, че прекарах цяло лято преследван от най-могъщите хора в девете. Мислиш ли, че ми пука за някакъв куц лакей? Мислиш ли, че имам време да се занимавам с теб? Отивам да говоря с господаря ти. Ако разговорът се развие зле за мен, не се съмнявам, че той ще ме убие. Но ти обещавам, че ако ме оставят в една стая степ, без значение колко здраво съм завързан, ще се освободя и ще те убия. Адамат освободи врата и устата на Тини. Различните типове хора реагираха по различен начин на демонстрацията на сила. Някои се гневяха. Някои се примиряваха мълчаливо. Някои се ужасяваха до такава степен, че бяха готови да повярват на всичко, което им кажеш, без значение колко стълъпено. Според погледа в очите на Тини, той спадаше към последната категория. Адамат продължи по коридора. Цялото тяло го болеше от прекараната неподвижно нощ и той с усилие потисна собственото си накуцване. Подмина дозина мъже и жени. Всички бяха облечени по стандартен начин, до като Тини. Вероятно пратеници и други подобни. През живота си Адамът бе посещавал леговищата на половин дозина престъпни босове. Всяко едно от тях беше представлявало луксозен дворец или барлога на поквара. Средището на съдържателя смайваше със своята непретенциозност. То по нищо не се отличаваше от седалището на някой влиятелен, но пестелив аристократ. В залата, където го отведе коридорът, Адамат видя първите телохранители. Едри мъжаги, неизменно навъсени, с подпъхнати в коланите пистолети. Те стояха край прозорците и до вратата. Инспекторът зърна и познато лице, съдържателката на един от публичните домове в източната част на Адопещ, която веднъж му бе казала къде да намери някакъв убиец. Носеше най-хубавата сирокля и седеше на пейка недалеч от входа. Имаше вид на ученичка, изчакваща да влезе при директора. Някой изграбчи Адамат за ръката, Инспекторът сам се изненада от спокойствието, с което се извърна. Насреща му се взираше едрото лице на един от гигантските телохранители. Преди великанът да успял да заговори, Адамат каза, «Търси евнуха. Преди малко той заръче да ме изкъпят, а водачът ми, изглежда, се изгуби някъде. Съдържателя ме очаква. Едрият мъж отвори уста, сетне я затвори. Навъси се. Очевидно не бе очаквал това». Адамат долетя глас. Евнухът се приближи плавно към тях и кимна на телохранителя. На дневната светлина Адамат видя, че Евнухът е облечен в елегантен кафяв костюм с дълги краища отзад на сакото и с изумрудена вратовръзка. Телохранителят се отдръпна, а инспекторът се остави да бъде отведен в един страничен коридор. Къде е Тини? Попита Евнухът. Спъна се и падна по едни стълби. Казах му, че и сам ще те намеря. Разбирам. Изглежда евнухът не възнамеряваше да оспорва историята му. Е, ако благоволиш да влезеш ето тук, господарят ще те приеме веднага. Двамата бяха спрели пред една от вратите по протежение на коридора. Най-обикновена, без каквато и да било украса. Адамат се огледа. Тук? Да. Разбирам. Нещо по-различно ли очакваше? Попита е внухът. Нещо по-грандиозно. Адамат огледа коридора. Зърна жена, носеща купчина документи, която с дългата си, Сем Пларокли изглеждаше толкова обикновена, че чак му бъркаше в мозъка. Не, предполагам, че не. Евнухът почука на вратата. Влез, дочу се кратката заповед. Адамат прекрачи прага и затвори вратата след себе си. За негова огромна, изненада помещението се оказа добре осветено. Представляваше просторен кабинет с дървена облицовка по стените, високи прозорци, сарки и богато украсена камина. Две захабени кресла стояха пред камината, недалеч от вратата. В отсрещния край на помещението имаше голямо бюро, отчасти закрито от параван. Адамат веднага забеляза, че с изключение на скъпия килим, в стаята нямаше друга украса. До бюрото седеше жена със строго лице, Волева брадичка и дълбоки бръчици в крайщата на очите. Позата излъчваше работна дисциплина, полата й беше грижливо пригладена. В скута й почиваше недоплетен шал. Инспектор Адамът, поинтересува се тя. Адамат кимна, любопитно поглеждайки към паравана. И зад него долиташе стърженето на писалка. Казвам се Амбър, продължи жената. Произнесе името като амба. Най-напред държа да ви кажа, че ако зърнете лицето на Господаря, дори и неволно, ще трябва да умрете. Адамат установи, че от предишното му любопитство не е останала и следа. Седнете, каза жената и посочи едно от креслата пред камината. Адамат седна и Амбър продължи. Аз съм гласът на Господаря. Говоря от Негово име, обръщайки се към мен, Вие се обръщате към Него, както и аз ще Ви говоря, сякаш съм Него. И така. Бих искал да се извиня за неудобството, което си изтърпял в подземието. Изключително неприятно стечение на обстоятелствата. Писалката бе притихнала. Освен това, Амбър вече не гледаше към Адамат, а държеше главата си извърната към паравана. Може би господарят си служеше със специални знаци. Наистина беше неприятно, уверявам ви, каза Адамат. Нека преминем към същината на въпроса. Отвърна Амбър от името на господаря си. Човекът на име Лорд Ветас създава значителни затруднения в работата на моята организация. Това име не ми е познато, излага Адамът, макар сам да не знаеше защо. Вече бе казал на Евнуха за Ветас и семейството си. Хайде сега. Ветас е изключително предпазлив, но въпреки това името му се разнася сред най-висшите етажи на Тамасовия военен кабинет. Редом с твоето. Намирам за твърде огромно съвпадение обстоятелството, че моите хора са се натъкнали на теб, докато следваш един от шпионите на лорд Ветас. И по-странни неща са се случвали, каза Адамат. Като например Таниел двустрелни, каза съдържателя. Знаменитият герой от войната, който прострелял Бог на върха на южната планина. Или пък Фелдмаршал Тамас, един от най-благоразумните хора в цял Адро който обяви някакъв си готвач за Бог Адам. Адамат започна да барабани по крака си. Той гледаше Амбър, а тя продължаваше да гледа зад паравана. Воден по този начин, разговорът бе объркващ, но альтернатива нямаше. Но вие не вярвате на тези глупости, нали? Не съм казвал, че вярвам, отвърна съдържателя чрез своята посредница. Склонен съм да вярвам само на неоспорими факти. Но ако действах единствено възоснова на тях, в момента нямаше да се намирам тук. Половината от дейността ми се опира на мълви и слухове. На информацията. Информацията е сила, съгласи се Адамат. Определено сте развили дейността си добре. Не само сила, а и богатство. Все пак ми позволи да ти съобщя нещо безплатно. Фелдмаршал Тамас е мъртъв. Адамат хвана ръцете си една в друга, за да скрие треперенето им. Това истина ли беше? Можеше ли фелдмаршалът да е загинал? Ако беше така, тогава Адамат се оказваше без спонсор. Подкрепата, с която разполагаше, и сега му се струваше недостатъчна срещу толкова опасен човек като Ветас, но 16 войници и отворена чекова книжка не бяха за пренебрегване. Адамат не беше сигурен, че е готов да се справи с Ветас сам. Откъде знаете? Попита инспекторът когато се увери, че гласът му няма да потрепери. И все пак това се случи. Тази сутрин получих вести от генерал Хиланска от втора бригада. И зад паравана се протегна ръка, която предаде бележка на Амбър. Тя на свой ред я протегна към Адамат. Предполагам, че останалите членове на неговия революционен съвет, Лейди Винцеслав, ректорът, председателят Ондраус и Рикар Тамблар, са получили същата вест. Адамат избута копринената ивица и разгърна свития на рулолист. Буквите на посланието бяха дрански, но самият текст оставаше неразгадаем. Шифър, каза Адамат. Точно така. В съобщението се казва, че инспекторът го прекъсна. Крезимир се е завърнал, а фелдмаршал Тамас е останал отцепен зад редиците на врага, разполагайки само с две бригади. Смятане за мъртъв. Съдържателя мълчеше. Още няколко мига Амбар остана загледана към паравана. На лицето й изникна лека изненада, преди да предаде отговора на господаря си. Това беше впечатляващо. Адамат и върна съобщението. Съвършената памет улеснява разгадаването на шифри. Като малък прекарах две лета в разглеждането на повече от 400 шифъра, от най-разпространените до най-редките – този е изключително необичаен, но аз не забравям нищо. Крезимир. Мислех, че Таниел двустрелни го е застрелял в окото. Богове. Слухове. И изградих тази подземна империя, като се опирах на усета си, а в момента той ми подсказва, че генерал Хиланска не би говорил за подобно нещо, освен ако не е напълно убеден. Адамат се облегна назад. Отново се загледа в паравана. Този път някак без предишния страх. Кой ли седеше отвъд? Що за човек? Изникналата за момент ръка беше става, очевидно мъжка, с добре поддържани ногти. Съдържателя не прекарваше целия си живот зад този параван. Някъде другаде бе приел някаква самоличност. Такава, която да му позволява да се движи свободно изграда. Само шепа хора в Адопещ разполагат с тази информация, каза Адамат. Защо я споделяте с мен? Съдържателя, изглежда, се колебаеше. Защото те освобождава от предишният ти работодател, Тамас, и вие искате да ме наемете. Адамат настръхна. Никога не си беше и помислил, че един ден ще получи предложение за работа директно от съдържателя. Рикар Тамблар ще те покани да му помогнеш в издигането на кандидатурата за ръководител на новото министерство. Ще ти предложи добри пари но аз ще ти предложа повече. Като изключим тези два варианта, с какво друго би могъл да се занимаваш? Да се върнеш обратно в полицията. Не мисля, че гориш от желание да обикаляш по улиците в униформа през следващите няколко години. За каква работа ще ме наемете? Това ни връща към първоначалния ми въпрос. По каква причина се интересуваш от лорд Ветас? Адамат наклони глава в размисъл. Съдържателя не знаеше за отвлечената му съпруга, което означаваше, че внухът все още не му е казал. И освен това, значеше, че или Ветас действително не е негов съдружник, или сътрудничеството между двамата не е укрепнало достатъчно, че Ветас да му каже за Адамат. Той държи съпругата ми. Искам да го открия, да я освободя и да го убия. Инспекторът дочутих смях и зад паравана. Не можа да не се смръщи. Идеално! предаде Амбър. Просто идеално. А вие защо се интересувате от лорд Ветес? Както вече казах, той затруднява дейността на моята организация. Какви затруднения? От онези, които не бих могъл да разреша, без да вдигна твърде много шум. Той разполага с най-малко 60 души, сред които има и привилегирован. Сърцето на дамат подскочи. Привилегирован, подяволите, как се очакваше да преодолее подобно препятствие? Ще ми помогнете, ако бъдете по-конкретен относно типа на затрудненията. Нищо, което да те засяга. Адамат отново приглади ризата си. Да не биде започнал да експлоатира вашата територия и намалява печалбите ви, или да създава неприятности в подземния свят, да привлича хората ви към себе си. Това би обяснило присъствието на роя Сугера сред главорезите. Държали децата на Адамат за заложници, но ако Руя действително беше преминал на страната на лорд Ветас без благословията на съдържателя, това означаваше, че е преценил Ветас за по силния от двамата. Определено плашеща мисъл. Нищо, с до някъде хладен тон предаде Амбар, което да те засяга. Тази среща приключи. Свободен си. Адамат за мига объркано при тази внезапност. Не искате да ме наемете, вече не. И няма да ме убиете. Не. Върви. При си изправи Адамът и се постара отново да обхване кабинета с поглед, като се стараеше да не поглежда твърде много към паравана. Цялата мебелировка се отличаваше с високо качество, но не изглеждаше да е изработена специално по поръчка. Дървените панели бяха от стандартните, фабрично произведени, свешниците изглеждаха втора употреба. Дори самото бюро изглеждаше до сущ, като десетките, които майсторите на мебели сглобяваха ежедневно. Нищо в това помещение не подлежеше на лесно проследяване. Освен килима. Горлански, според шарката му, и дори необиграното око можеше да различи, че нишките му са изкусно изтъкани. Адамат заопипва сакото си за носна кърпичка. Издуха шумно носа си и я изтърва, сетне се наведе и я грабна от пода, като се увери, че гледа в страни от господарското бюро. При изправянето си срещна погледа на Амбър, който недвусмислено показваше, че Адамат се е задържал по-дълго от полагащото се. Тя отмести поглед към вратата и той кимна. Отвън го чакаше евнухът. «Остани тук», каза той и влезе в кабинета. Адамат се възползва, за да огледа няколкото нишки, които бе успял да откъсне. Бяха само няколко, и съхнали и смачкани. За него по нищо не се отличаваха от всички останали конци. Но познаваше жена, която може би щеше да ги разпознае. Евнухът се появи отново, като затвори вратата зад себе си си штракване. Изглеждаше разтревожен. «Свободен си да си вървиш», каза той. «Естествено, няма как да те изпратим през главния вход. Считай дрехите за подарък». Адамат отвори уста, за да отвърне, но нечи ръце го сграбчиха. Към лицето му се притисна кърпа. Последното нещо, което помнеше, бе задушаващата миризма на етер. Жарк полицай. Барет, глава е 11. -та. Глухо радеен екот изтръгна полузадрямалия върху седлото Таниел от унеса му. В главата му се въртяха неприятни мисли, мрачни като облаците дим в свърталището за мала пред очите му непрекъснато се завръщаше образът на пазителя, подложил уста под барутния рок. Барут умножил и без това чудовищната сила на създанието. Що за метод използваха кезианците, за да превърнат барутен мак в пазител? Самата природа на пазителите и привилегированите определяше подобно начинание като невъзможно. Но пък от друга страна, да намушкаш пазител със собственото му ребро, след като си го откършил от градта му, също беше невъзможно. Внезапното усещане за падане го накара панически да се вкопчи в седлото, с което подплаши коня. Струваше му се, че всичко наоколо се върти. Пое си няколко дълбоки, накъсани глътки въздух. Дори след като разбра, че в действителност не пада, пулсът му продължаваше да топти ускорено. Вече пети ден караше без мала. Ръцете му трепереха, устата му пресъхваше, а главата му пулсираше. Горещината на слънцето определено не му помагаше. Неочаквано нечия хладна ръка докосна бузата му. Капоел седеше в седлото зад него, обгърнала кръста му с ръце за по-голямата част от пътуването, тъй като не умееше да язди. Присъствието й толкова близо би трябвало да е мъчително в горещината, но някак то бе единственото, което му носеше облегчение. Не, че Таниел щеше да признае това пред нея беше ранен след обед. Планините започваха да се издигат от двете им страни, докато двамата пътуваха през суркови проход. Бяха нощували в Фендейл, голям град с няколко стотици хиляди жители, който по настоящем се пръскаше по шевовете заради пристигащите резерви за армията и беженците от Бутфил. Малкото сън, който Таниел бе успял да си осигури, бе неспокоен и изпълнен с кошмари. Веднъж беше чел, че развилите зависимост към мала изпитват затруднение да заспиват в отсъствие на наркотика. Капоел отдръпна ръка от бузата му за негово определено смущаващо разочарование. Какво щеше да прави с тази девойка? Тя, изглежда, смяташе, че Таниел и принадлежи. Предполагаше, че може да спи с нея, но тази мисъл будеше противоречиви чувства. Тя беше дивачка, негова слугиня. Спътничка и нищо повече пък и цялото адранско общество смяташе подобни постъпки за изключително неблагопристойни. Но кога изобщо се бе интересувал от мнението на обществото, напомни си той. А що се отнасяше до това, че е дивачка? Нейната магия на няколко пъти бе спасила живота му. Тя беше нещо много повече от дивачка. Таниел се опита да прогони мъглата, тегнеща на тума му, но без успех. Подобно отнесено състояние беше опасно. Утре вечер щяха да са стигнали фронта, където му предстоеше да разбере дали в армията са останали някакви барутни магове и да разпита за вести за баща си. И естествено, трябваше да се яви на рапорт пред. Пред кого? До този момент винаги беше докладвал на фелдмаршал Тамас.